200 крана можеха да осигурят на нея и Яков пътуване до нови или едноседмичен престой в някой хан. Благодаря, рече Нила. Не беше сигурна какво друго да каже. Това определено ще ни помогне да започнем нов живот. Да помогне! Би трябвало да ви уреди изцяло. Нила неразбиращо се на насреща му. 200 000 крана. 200 000? Заекна Нила. С такава сума и тя и Яков щяха да изкарат до края на живота си. Но защо би? Бо махна с ръка, сякаш ставаше дума за нещо съвсем незначително. Нила се извърна към прозореца, отчасти за да скрие напиращите в очите и сълзи. Също и къщата, рече Бо, онази, в която сме отседнали в момента. Решиш ли да останеш в Адро, тя е твоя. Вече съм я прехвърлил на твое име. Тя не можа да се сдържи и се втренчи в него кой беше този човек. Защо правеше всичко това? Един привилегирован от кралската кабала, най-могъщите люде в девете кралства, не се интересуваше от кръгли сирачета и неумъжени парачки. Защо? Попита тя. Бос свира мене. Подир няколко секунди Нила осъзна, че няма да получи истински отговор. Тя пописал зите в крайчетата на очите си и бавно издиша. Благодаря ти, каза. Бог гледаше в краката си. Изглеждаше смутен от благодарностите, като човек, който не смята, че ги е заслужил. И отново свираме не. Къде отиваме? Когато бях малък, Подебо, видимо облегчен от смяната на темата, той отметна с пръст перденцето на прозореца и се загледа в тъмнещото небе. Фелдмаршал Тамас ме прибра от улицата. Не искаше Таниел да другарува с някакъв необразован хулиган. Той ми осигури подслон и не е наставници за два мани Станиел. Нила си спомни онзи момент, в който бе стояла край спящия фелдмаршал Тамас. Стиснала нож, готова да отнеме живота на човека, причинил толкова страдания на Адро и убил краля. Тогава появата на капитан Олем и бе попречила. Било е много човечно от негова страна, рече тя. Мразех онези проклети наставници. Ненавиждах четенето и писането, но Тамас ми каза, че трябва да стана грамотен. И аз го послушах. Упражнявах се, като преписвах цялата му кореспонденция, докато той спеше. Пазеше всичките си писма в една каса, чиято ключалка изобщо не ме затрудняваше. Нилан не можа да сдържи шокирания си смях. Бо също се усмихна. Запазих всичките преписи. За всеки случай. Винаги ме е бивало да планирам. Наложително качество, ако човек иска да оцелее на улицата, предполагам. Както и да е, в едно от тези писма, от времето, когато е бил млад, Тамас обсъждаше прогонването на аристокрацията от армията като начин за намаляване на корупцията. Изглежда мнозина от благородниците закупували продоволствия с държавни пари и сетне ги препродавали, а печалбата прибирали в собствения си джоб. И какво общо има това с мен? Попита Нила. През цялата изминала седмица Бо бе разказвал с подробности за разследването си. Той търсеше доказателства за нечисти сделки, вършени от висшите офицери на Адранския щаб, за да изчисти името на изправения пред военен съд Таниел Двустрелни. Нила бе готова да помогне, стига да можеше, но в същото време се притесняваше да остави Яков сам. Писмото на Тамас споменаваше едно конкретно име – Херцог Елдаминс. Нила рязко си поедах. Именно в неговото имение отиваме, продължи Бо. Или поне каквото е останало от него. Нила не беше посещавала дома от онази нощ, в която войниците бяха отвели стопанина и неговата съпруга. Младата слугиня едва се бе измъкнала да не бъде изнасилена, като в крайна сметка бе успяла да избяга, отвеждайки Яков със себе си. Аз не зная как бих могла да ти помогна. Надявам се, че ще можеш, рече Борбадор. Не съм получавал вести от фронта, откакто научих, че Таниел ще бъде изправен пред военен съд. В най-добрия случай е в затвора. В най-лошия вече не е между живите. Нужни са ми доказателства, за да докажа вината на офицерите, които го обвиниха. В противен случай ще ми се наложи да измъкна Таниел лично, което би наложило да убия немалко войници. Той се навъси към ръцете си, в момента на облечени в ръкавици. Бих предпочел да не прибягвам до това. Би било крайно неприятно. Час по-късно пристигнаха в имението. По това време слънцето бе залязло и улиците бяха мрачни. Редиците къщи се издигаха от сенките като призраци на отминала ера. Преди по-малко от 6 месеца същата тази улица сияеше от ярка светлина, приютила десетки благороднически фамилии и техните свити. По настоящен прозорците тъмнееха, дворовете бяха притихнали. При вида на дома Елдаминс, Нила я побиха тръпки. Дори в мрачината личаха следите от пожара, погълнал част от покрива. Един от комините бе рухнал. Добре ли си? Попита Бо. Ръката му се допря до рамото й. Вече носеше магиосническите си ръкавици. Нила безшумно прочисти гърло. Да, привилегированият ти подаде фенер и сам взе един като го запали с штракване на пръсти. Благодаря, каза Нила. Светлината заля алеята и изостри контраста на сенките. Поради някаква причина това я успокои. От тук. Тя го преведе през двора и първа прекуси прага на дома. Обширното преддверие бе оплечкосано. Повечето от картините и скулптурите липсваха, а онези, които бяха останали, бяха осквърнени. Полилеят лежеше на пода, красилите го полуска по ценни камъни бяха изчегъртани. Нечетливи думи покриваха една от стените, вероятно нанесени с фекалии. Вътрешността на къщата вонеше като селски двор. «Какво търсим?» – попита Нила. «Сейф!» – отвърна Бо. Елдаминс трябва да е съхранявал все някъде сметките и кореспонденцията си. Нила повдигна фенера си високо и се отправи към стълбището. Отдавна ще да е разбит. Всичко ценно е било изнесено. Трябва да опитам. Останалата част от дома имаше същия жалък вид. Изпочупени или липсващи мебели, всичко ценно бе задигнато, стените бяха издраскани. Сравнявайки настоящата гледка с някогашното стилно оживление, Нила неволно се огорчи. До неодавна Яков търчеше и същите тези коридори, преследвайки слугите с дървен мускет, Бо основателно бе настоял да не вземат детето със себе си. Кабинетът на Херцога се намираше на втория етаж, в юго част на дома. Още при влизането си Нила разбра, че тук няма да открият нищо. Помещението бе обгорено, част от пода и външната стена липсваха. Някой се беше опитал да разбие касата с помощта на Барут. И по всичко личеше, че не го е пестил. Експлозията бе направила бюрото на Херцога на Трески. Тя посочи към безформената буца метал, отхвърчала на десетина крачки от обичайното място на сейфа. Ето го, рече Нила. Това е сейфът на херцога. Бо се приведе над него. Сейфът бе разбит. Дори ако някой от намиралите се вътре ценности бяха преживели взрива, бяха задигнати. Магиосникът изрита останките, изруга и започна да подскачи из стаята, стиснал ударения си крак. Проклятие, Проклятие, проклятие! Той залитна в опасна близост до дупката в пода. Нила инстинктивно го сграбчи за сакото и го дръпна назад. Бо въздъхна раздразнено. Десет дена работа. Това беше най-добрата ми следа. Той седна кръстато на пода. Сигурна ли си, че няма нищо друго? Аз бях най-обикновена перачка, рече Нила. В кабинета съм влизала точно два пъти, като и двата пъти бях заета да измислям начин да се измъкна от похожденията на Херцог и Алдамис. Бо удари по пода си умрук и отново изруга. Не можеш ли просто да отидеш на юг, и? Нила направи неопределен жест с ръце. И какво? Да телепортирам Таниел на свобода. Нещата не са толкова прости. Нила приседна до него. Ако не намеря доказателства да разоблича спекулантите в щаба, Наистина ще трябва да използвам магия, рече Бо. Е, ще започна с подкупи. Подкупите може и да свършат работа, макар да са пословично несигурен метод. Еднакво вероятно е човекът да изпълни онова, за което си му платил, както и просто да прибере парите, след което да те предаде. Ако подкупите не проработят, ще ми се наложи да убивам. В действителност това не ми достави удоволствие, каквото и да се говори за кралските кабалисти. И определено не би ми било приятно да убивам адрански войници. Таниел никога не би ми го простил. Бо се взираше в пода, едновременно ядосан и натъжен. Чакай! Нила рязко се изправи на крака. Какво? Спомням си, че при едното си идване тук заварих лорд Елдаминско леничил край камината. В това няма нищо необичайно, с известно раздразнение отбеляза магиосникът. Напротив, херцогът винаги седеше край огъня в едно огромно кресло. Нила заобиколи дупката в пода и пристъпи до камината. То стоеше ей тук. И освен това, никога не слагаше дърва сам, а винаги заръчваше на прислужник. Точно по тази причина онзи път ми направи впечатление да го видя приведен. Сега вече и Бо се бе вдигнал на крака. Искаш да кажеш, че е имал някакъв таен сейф, скрит над камината. Възможно е, рече Нила. Трябваше да е така. Все пак това бе най-добрата диря, с която Бо разполагаше. Нила откри, че силно желая той да успее в начинанието си. Тя коленичи край огнището и започна да опипва пролуките между тухлите. Търсеше някакъв скрит ключ или пък ниша, която да издава скривалището. Но не намери нищо отдръпни се, за Бо. Намести ръкавиците си и повдигна ръце. Нила побърза да пристъпи в страни. Плочките неочаквано се напукаха, парчетата, много по-големи, отколкото Нила бе способна да повдигне, отхвърчаха в страни. Сред оголилата се стена, недокоснат от разрушилата сейфа експлозия, изникна по-малък сейф. Нила подпъхна пръсти в обвиващите горемаци и го извади от нишата му. С едно штракване на пръсти Бо се погрижи за ключалката и капакът се отвори. Вътре лежаха няколко книги с кожена подвързия, всяка с големината на тефтер за сметки. Най-вероятно представляваха именно това. Бо взе една от книгите и я разлисти. Усмивката му стана още по-широка. Да, точно от каквото се нуждаех. Той върна книгата обратно и затвори очи, положил ръце върху капака на сейфа. Имаше вид на човек, който отправя молитва. Една нова мисъл с походи Нила. Бо поде тя. Да, отвърна магиосникът, без да отваря очи. Те няма ли да те арестуват, когато научат кой си? Много е вероятно. И няма ли да те убият, ако се опиташ да спасиш Таниел с магията си? Този път боя е погледна. Почти е сигурно. Сега се връщам. Той напусна кабинета с бързината на човек, Току-що осъзнал, че е забравил чайник върху огъня. Нила слушаше, как стъпките му заглъхват по коридора, а сетне надолу по стълбището. Скоро че на алеята за хрущя. Ето, че беше сама в имението, което някога бе било на дом. Повдигайки фенера си, Нила бавно обиколи кабинета. Минутите минаваха и тя започна да се чуди къде е отишъл Бо. Нима я бе изоставил? Не. Сейфът все още стоеше на пода, а до него лежеше чифт магиоснически ръкавици. Нила приседна до съндъчето и повдигна капака. Взе една от книгите и бавно започна да я разгръща. Познатият почерк на Херцога покриваше всички страници. В началото бяха записани бележки, а към средата следваха колони числа. На места се срещаше нечие име, подчертано. Всичко това и се виждаше неразбираемо. Тя върна книгата обратно. Следващата съдържаше подобни страници, третата също. Каквото и да съдържаха тези книги, очевидно щеше да бъде от полза за Бо. Нила взе ръкавиците. Струваше и се странно, че ги е оставил. Тя напрегна слух, очаквайки да долови стъпки в двора или в къщата. Но не се чуваше нищо. На светлината на лампата Нила се загледа в ръкавиците. Това бе един от чифтовете, кърпени от нея. Разпозна го по петното от кафе, край една от руните. Нещо я подтикна да плъзне ръка в ръкавицата. Очакваше да я разтърси болка. Или ръката й да пламне. Чувала беше за привилегировани, които защитават с магия принадлежностите си, за да ги запазят от кръци. Но не се случи абсолютно нищо. Сложи си и другата ръкавица. Бяха и прекалено големи. Защо Боб бе настоявал толкова да ги пробва? Преди години, когато търсачите на талант бяха посещавали сиропиталището и не я бяха карали да слага ръкавици. Нила протегна ръка, колкото се може по-далеч от себе си, извърна лице и стисна очи. И штракна с пръсти. Отново нищо. Наистина мислех, че това ще проработи. Нила едва не подскочи до тавана. Тя рязко свали ръкавиците и побърза да ги хвърли на пода. Бо стоеше на прага и я гледаше. Кое? Попита Нила, докато се изправяше. Кое си мислял, че ще проработи? Бо пристъпи в кабинета. Как бе успял да се върне така безшумно? Ти не излъчваш сияние отвъд, рече магиосникът, но пък това е характерно за хората, които не са изпробвали потенциала си. Смятах, че в теб има нещо. Може би чудатост, а защо не и магически талант? Чаках почти две седмици, преди да се престрашиш да изпробваш ръкавиците. Нила приглади роклята си и сумтя. Ето какво било. Е, аз не съм привилегирована, рече тя. Избий си го от главата. Бо бързо прекуси стаята. Нила неволно отстъпи, но не успя да избегне болката. Жегнала страната й. Гневът ти припламна. Беше ударил плесница. Просто така. Нила стисна юмрук. Почакай, каза Бо. Тя сама не бе сигурна защо спря. Погледни. Нила погледна към ръката си. Онази, която бе стиснала в юмрук, готова да направи бона пихтия. Тя стоеше обгърната в син пламък. Можеше да усети горещината на огъня върху лицето си, но не и върху ръката си. Звик Нила отскочи и започна да тръска ръката си, докато пламъкът не изгасна. Какво беше това? Как бе успяла да стори подобно нещо? Съжалявам, че те ударих, каза Бо, в чийто поглед се смесваха възторг и предпазливост. Трябваше да провокирам силна реакция в теб. Можеше просто да ме целунеш, тросна се Нила. Ще го имам предвид за следващия път. Бо потърка брадичката си. Излиза, млада госпожице, че все пак наистина си привилегирована. Можеш да се докосваш до отвъд и нещо повече което е и най-интересното, в онзи момент ти не носеше ръкавици. Глава 37 Тамас и Влора се промъкнаха в Алватион под прикритието на нощта. Реката не ги затрудни особено, макар да беше хлъзгава и коварна, мразовита като нозете на нови, тъй като се спускаше от планините, тя стигаше едва до коленете им. Докато навлизаха сред жилищната част, оставили мелниците зад себе си, Тамас осъзна, че никога преди не е виждал тъй притихнали нощни улици. Стига да затвореше очи, можеше да си представи, че се намира сред платото, но открито. Единствено редките стъпки на кезианските патрули и някое друго глухо излайване нарушаваха иллюзията. С изключение на караула, градът беше пуст. Липсваше дори обичайният плисък от изливани през прозореца нощни гарнета. Никслус бе въвел вечерен час, а талата, окачени на камбанарията на онази църква в центъра, показваха, че се отнася сериозно към наказването на провинилите се. Тамас забеляза барута, за който Влора бе споменала. В града действително имаше огромни количества от него, и то не само в складовете за муниции. Съхраняваният тук барут спокойно щеше да стигне за 20 бригади, което изглеждаше странно, защото наоколо нямаше деливански части – а самите кезианци нямаше как да пренесат толкова голямо количество. Двамата прекосяваха пазара, когато недалеч от тях се разнесе крясък. Тамас спря и се услуша. Миг по-късно въздухът се изпълни с мускетен покот. Фелдмаршалът направи знак на Влора да го последва и се затича по посока на суматохата. Надали ги деляха повече от две или три пресечки. Тамас се покатери върху една от постройките и безшумно се приближи до ръба. На улицата под него кипеше битка. Върху плочките лежаха тала, едва различими в мрака, заобиколени от локви кръв. Опитният поглед на Тамас веднага разгада ситуацията. Местните бяха устроили капан на кезиански патрул. Първоначалният залп бе изпълнил предназначението си, поваляйки половината от патрулиращите, ала оцелелите бяха връхлетели върху деливанските партизани и много скоро щяха да ги сломят с щиковете си. Тамас извади пистолетите си. Този сблъсък не ни касае, настойчиво прошепна Влора в ухото му. Той се поколеба за момент, което даде достатъчно време на кезианския патрул да се справи с противниците си. Оцелелите деливанци побягнаха и потънаха в мрака, а патрулиращите войници се заеха с труповете и партизаните, заловени живи. Тамас слезе от покрива и отново продължи в предишната посока. Когато двамата с Влора се бяха отдалечили достатъчно, той каза, Организирана съпротива. Местните се опитват да си върнат града. Влора стоеше с напрегнато повдигната брадичка, наострила слух. Тя кимна бавно в отговор на думите му, без да престава да се оглежда. И тя, подобно на фелдмаршала, се намираше в барутен транс и напрягаше подсилените си сетива, за да придобие усет за града. Да, но колко организирана? Попита Влора. Нашата цел е да освободим града в рамките на ден, а не да помагаме на малка група партизани. Беше права, разбира се. Тамас трябваше да гледа на нещата в перспектива. Имаше си цел за тази нощ и трябваше да я изпълни. Отвъд пазара навлязоха сред участък притиснати една до друга постройки, след което достигнаха по-състоятелната част на града. По пътя си дочуха още две схватки между Деливанците и имнимите Адранци. В този квартал къщите бяха разположени по-нарядко, повечето от тях обградени от собствени градини и високи стени. Самата улица бе достатъчно широка, за да могат да се разминат шест карети. Най-сетне Тамас навлизаше в познат за него участък. Хайлона живееше в едно от тези имения. Тамас чу внезапен мъжки вик. Втори глас се присъедини към него, последва мускетен изстрел. Гълчавата се усили, приближаваше от улицата зад тях. Той се огледа, дирейки скривалище, ала сред пустата улица и стените нямаше зад какво да се прикрият. Бързо, каза Тамас. Той се отпусна на едно коляно, сключи пръсти и с глава посочи към стената до тях. Влора стъпи върху ръцете му и фелдмаршалът я тласна нагоре. Озовала се върху стената, младата жена протегна ръка към него, но дори и с скок Тамас не можеше да я достигне. Той отново погледна към улицата. И зад завоя изникна малка група деливанци. Бяха осмина, не, деветима на брой. Болшинството от тях накуцваха отчаяно в опит да се отдалечат от преследвачите си, които все още се намираха отвъд завоя на булеварда. Те носеха шинели и шапки с широка периферия, спуснати ниско над лицата им. Един от тях спря и изпразни пистолета си затъгала на стената, сетне побърза да отскочи, за да избегне ответния огън. Тамас се просна на земята, присви нозе и премести шапката над лицето си. Единственото място, където му оставаше да се скрие, беше наяве, право пред погледите им. Ако имаше късмет, щяха да го помислят за скитник или пияница и шапката си наблюдаваше как местните продължават да отстъпват, като непрекъснато се озъртаха. Източникът на страха им се появи секунди по-късно. И зад завоя на улицата изникна войник, насочи мускета си и стреля. Носеше познатата синя униформа, но не беше адранец. Подир него изникнаха и други униформени. Те прекосяваха улицата на прибежки, заемаха прикритие зад дърветата и стреляха на слуки към отстъпващите. Един от деливанците се олюля и рухна. Махна на другарите си да продължат, като ги наруга, когато те спряха да му помогнат. Тамас почувства, как пръстите му обвиват дръжката на късата сабя. Сърцето му биеше оглушително. Нима той щеше просто да лежи и да бездейства, докато пред очите му умираха хора. Деливанците бяха двойно по-малко от противниците си, а освен това, повечето от тях бяха ранени. Към каквото и обежище да отстъпваха, нямаше да успеят да го достигнат. Кезиански войник притича до един от декоративните дъбове, издигащи се по протежение на улицата. Намираше се на по-малко от десетина крачки от Тамас, но не забелязваше при свитата му фигура. Войникът почисти дулото на мускета си и го зареди. Тамас стисна до болка дръжката на сабета си. Изострените му от транса сетива доловиха шепота на лежащата върху стената в лора. Тази битка не ни касае. Тамасовата сабя се вряза в шията на войника странично, точно между хранопровода и гръбнака. Онзи се свлече веднага, без дори да може да изхрипти. С мощни крачки Тамас се втурна по улицата, без да усеща болката в ранения си крак. Един от войниците се извърна към него. Фелдмаршалът замахна нагоре, разсичайки лицето му, сетне заби острието между ребрата на следващия си противник. Целият кезиански патрул вече знаеше за присъствието му. Отекнаха изплашени викове. Времето сякаш забави ход. Тамас долови искрата на напълнен пистолет. В мига преди Барутът да я улови и дулото да изхвърли куршума. Тамас насочи мисълта си и обгърна силата на взрива. Вложи я в силата на замаха си и без усилие обезглави изправящия се насреща му противник. Един от кезианците, жена, точно изваждаше сабята си. Когато в окото й потъна куршум. Съзнанието на Тамас бегло отбеляза помощта на Влора, докато той пристъпваше към следващата си цел. Някакъв мъж със сребърните нашивки на капитан се втурваше на среща му, стиснал сабя. Тамас го пресрещна също тъй устремно, съумявайки да атакува първи. Два мълния носни замаха и скормиха противника. Фелдмаршалът се извърна, готов да посрещне следващия кизиянец и откри че не са останали други противници. Улицата бе пуста. Единствените звуци, нарушаващи тишината, бяха стенанията на ранените и собственото учестено дишане на Тамас. Струваше му се, че и сърцето му бие не по-малко оглушително. Той извади Барутен фишек и сипа съдържанието върху езика си и пулсът му започна да се успокоява. Деливанците все още бягаха. Един от тях дори се обърна към Тамас, повдигнал пистолет и стреля. Тамас почувства как сърцето му трепва, когато куршумът рикошира в настилката, недалеч от краката му. Местният изруга звучно и захвърли пистолета. Сграбчи един от другарите си за рамото и посочи към Тамас. Групичката спря. Всички се вторачиха в застаналия сред кезианските трупове Тамас. Фелдмаршалът също се взираше в тях. Колко ли ясно го виждаха в тъмното? Във всеки случай той нямаше време да се занимава с тях. Имаше си работа за довършване. Домът на Хали се намираше малко по-надолу по улицата. За съжаление, деливанците стояха на пътя му. Тамас погледна към стената, от която се подаваше главата на залегналата влора и мислено прецени височината. Сетне се затича. Един от деливанците му извика да спре. Бутушът му се сблъска с стената на около метър височина. Тази опора му позволи да се отласне. Той успя да достигне ръба на стената и да го сграбчи. Влора хвана ръката му и го издърпа при себе си. Тамас се претърколи и шумно падна в градината. Той се обърна по гръб и за момент остана да лежи, надявайки се, че не си е счупил някое ребро при падането. Пое дъх. Почувства известна болка, но нищо сериозно. Добре ли сте? Попита влора, като се приведе над него. Остарявам вече за подобни битки. Фелдмаршалът се изправи на крака и потупа дръжката на сабята си. Но пък ми се отрази добре. Много добре дори. Имах нужда от подобно нещо. Той забеляза, че влора го наблюдава странно. Какво има? Сега разбирам откъде Таниел го е наследил, каза тя. Подир няколко секунди, добави. Вие сте единственият друг човек когато съм виждала да се движи с такава бързина. Никой друг от барутните магове не е способен на подобно нещо. Всички сме по-силни и по-бързи от обикновените хора, но двамата стани сте. Да му се не види. Сърцето на Тамас продължаваше да блъска в гърдите му твърде силно. Той не просто остаряваше, той си беше стар. Двамата навлязоха навътре в градината, а стотина метра по-надолу отново прескочиха стената. Деливанските партизани все още стояха на улицата, проверяваха телата и доубиваха да ранените кезианци. Тамас и Влора продължиха надолу по улицата на обезпокоявани. Два завоя по-късно булевардът ги отведе до имението на Хайлона. Домът имаше внушителен вид, широка чекалена алея, изрядно поддържана градина и тухлена фасада с множество прозорци, над която се издигаше стръмен покрив с поне десетина комина. Всички прозорци бяха мрачни, дворните фенери не бяха запалени. Тамас прекуси градината ти чешком и пое към задната част на къщата. Подмина пристройката на слугите, където вероятно все още имаше някой буден и попадна на верандата на обсерваторията. Обсерваторията бе принадлежала на съпруга на Хайлона, починал преди 20 години. От последното си идване тук Тамас помнеше, че Хайлона използва постройката за свой кабинет. Той спря пред стъклената врата, споходен от неочаквана мисъл. Не знаеше дали тя все още живееше тук. Опита се да си спомни дали Сабон е споменавал, че Хайлона е продала градското си имени. Май не. Не изглеждаше вероятно. Обикновено Сабон бе крайно лаконичен, когато ставаше дума за сестра му. Така беше по-добре. Там аз насили вратата с Рамо и трепна, когато тя подаде шумно. Той застина, като се ослушваше за нечии стъпки или викове. Нищо. Пристъпи вътре. Миг по-късно Влора го последва. Кабинетът изглеждаше различно от онова, което Тамас помнеше от последното си идване. Телескопът го нямаше. Друго бюро, при това на ново място. Нов беше и големият декоративен глобус въгъла. Тамас почувства допира на зараждаща се паника. Ами ако тя действително не живееше тук, Хайлона бе единствената му връзка в този град. Как щеше да намери Гаврил без нейна помощ? Това, прошепна Тамас, може и да не е нейният дом. Влора го докосна по ръката. Това тя ли е? Над камината имаше портрет. Тамас не познаваше изобразение на него деливанец, облечен във военна униформа, с избръсната глава. Но зад непознатия офицер стоеше Хайлона. Тамас си отдъхна значи все пак това беше правилното място. Ще трябва да я събудя, рече фелдмаршалът. Не гореше от нетърпение да го стори. Да нахлуеш посред нощ в нечия спалня, и то не канен, не попадаше сред най-добрите начини да посетиш нявгаш на позната. Особено когато не познаваш втория и съпруг. Влора му и ска остро. Тя стоеше до прозореца, допряла пръсти до завесата. Тамас пристъпи до нея. Навън имаше хора, насочили се право към портика на галерията. Тамас примигна. Беше същата група, която преди малко бе спасил от кезианските войници. Нима съпругът на Хайлона се намираше сред тях. «Скри се!» Тамас се стрелна към най-близката врата, пристъпи отвъд и я затвори след себе си, като остави само един тънък процеп. Огледа се. Намираше се в килер, макар и обширен. Влора почти не помръдна от мястото си, избрала да се скрие зад драперията. Фелдмаршалът изруга тихо. Никой от двама им не можеше да се измъкне, без да бъде забелязан от хората в помещението. Той долепи око до процепа. Можеше да чуе приглушените гласове, долитащи отвън, но не и да различи отделни думи. След миг стъклената врата се отвори и бунтовниците влязоха вътре. Повечето бяха ранени. Двама пострадали особено тежко, биваха носени от другарите си. Тамас надушваше барут и кръв, но пък това може би идваше от него. Донесете светлина, заръче женски глас. Рупър, отведи ги във всеки дневната. Приготви кърпи. Запали огън. Трябва ни гореща вода. Тамас познаваше този глас. Дори 15 години по-късно можа да го разпознае, което го изненада. Хайлона, Заотваряха се и се затваряха врати, крака затрополиха припряно из останалата част от имението. Със сумтене и рогатни ранените бяха отнесени в друго помещение. На фона на нечи и несигурни крачки в тъмнината заговори мъжки глас. «Ще дойдат за нас!» «Зная!» – отвърнаха Илона. Звучеше измъчено. Приплам на фенер окъпал помещението в светлина и сенки. Тамас присви очи, за да се приспособи. През пролуката виждаше деливанец с дълга коса, събрана в плитка над едното рамо. Мъжът плъзна рязко ръка по плота на бюрото, при което намиращите се отгоре документи, през папиета и купчинка монети се озоваха на пода. «Някой се е изкушил от наградата и ни е предал», каза той. «Когато разбера кой е, ще го убие с голи ръце». «Успокой се, де Масолин», казаха Илона. «Няма да се успокоя». Всичко е изгубено. Те ни очакваха. Ти самата видя това не е по-зле от мен. Проклети адранци. Индия отнесе куршум в окото в мига, в който пристъпи в онази стая. Имаше най-малко десетина стрелци, прикрити в сенките. Някой ни е предал. Те не са адранци, рече Илона. Звучеше несигурна. Наличо, че говореха на кезиански. Просто се опитват да ни измамят нищо повече. Все пак говорим за цели две бригади в Адранско синьо. Нима мислиш, че две кезиански бригади биха могли просто така да прекосят целия път от Бутфил до нас незабелязано, без да разберем. Обиждаш шпионите ни. Ами шпионите в Адро. Там почти нямаме шпиони. Нали Адро се води наш съюзник? Тамас никога не би. Демасолин да настръхна. Да не си посмяла да го защитаваш. Този проклет Касапин не би се спрял пред нищо и ти много добре го знаеш. Ами Сабон! В гласа на Хайлона се долавяше твърдост. Нима мислиш, че Сабон би му позволил да нападне Делив. Дъхът да на Тама секна. Проклятие! Тя не знаеше, че Сабон е мъртъв. Фелдмаршалът и бе изпратил съобщение, но изглежда, то не беше я достигнало. Той стисна очи и си наложи да успокои дишането си. Не без причина родителите ви се отрекоха от него, рече Демасолин. Чу се звучно изплющяване. Демасолин залитна назад и пред открехнатата врата притиснал длан до бузата си. Хайлона също изникна в полезрението на Тамас, предоставяйки му възможност да я огледа добре. Годините не бяха я щадили. Бръчки покриваха лицето й, косата й бе посивяла. Бръчиците около очите й, зачервени от непролети сълзи, Изглеждаха особено дълбоки. Тя бе стиснала зъби, повдигнала ръка за нов плесник. Само да си посмял да наскърбиш отново, брат ми. Процеди тихо тя с предизвикателен глас. Демасолин вирна брадичка. Смееш да повдигаш ръка срещу един Херцог. Херцог, значи. Нищо чудно, че смяташе Тамас за Касапин. Всички благородници от девете кралства мразеха Тамас и се бояха от него. Дори и деливанските му съюзници. Само това му липсваше. Хайлона се канеше да отвърне, но Демасолин рязко повдигна ръка и подуши въздуха. Погледът му започна да се стрелка из помещението. «Тук има някого», прошепна той. От собственото си скривалище Тамас виждаше укритието на Влора. Драперите леко се раздвижиха. Тамас отпусна ръка върху дръжката на сабята и безшумно и бавно напълни гърдите си с въздух. Другата си длан опря върху вратата на килера, готов да изкочи при нужда. Демасолин изтегли сабята си и започна да обикаля обсерваторията, като все така се оглеждаше и дишеше шумно. Тамас прогони напрежението и отвори третото си око. Отвъд, Демасолин излъчваше бледо сияние. Той беше чудак. Подминал скривалището на Влора, Демасолин неочаквано се извъртя и скрясък забода оръжието си в завесата. Тама седва успя да сподави собствения си вик на ужас. Нищо не се случи. Демасолин дръпна пердето. Отворен прозорец, каза Хайлона. Това ли било? Ето там, възкликна Демасолин, вперил поглед към двора. Някой бяга. Той сам изтърча през вратата, вдигнал Сабя в готовност и потъна в мрака. Хайлона остана сама в кабинета. Тамас видя как тя притича до вратата и остава на прага, загледана под Ирдемасолин. Миг по-късно се върна, прегърбена от изтощение и се отпусна в един диван. Тамас изпитваше неприятно усещане в стомаха си. Сърцето му биеше оглушително в ушите и той се спря за момент, за да се успокои. Да се хвърли сред кезианска бригада беше по-лесно от това. Той пусна дръжката на сабята си и избута вратата на килера. «Здравей!» Хали, каза Тамас. Когато Адамат пристигна в седалището на профсъюза, Рикар го нямаше. Всъщност там нямаше никого, с изключение на портиера и бармана. Последният наля на Адамат чаша горландска бира от охладена бачонка и го опъти да чака в флоето. Адамат предпочете да се самопокани в кабинета на Рикар. Наложи му се да чака почти три часа, през което време ставаше все по-нервен и нетърпелив, докато наблюдаваше как светлината започва да избледнява и над адморието се спуска мрак. Тогава от към фоето долетя звук от внезапното отваряне на вратите, който го накара да скочи на крака. Адамат пристъпи до вратата и я е открехна с крак. През цепнатината видя как Рикар прекусява фоето и гневно хвърля връхната си дреха на пода. Оредялата коса на председателя стоеше като настръхнала четина, а ризата му бе пропита с пот, Донесете ми нещо за пиене. Провикна се той. Недалеч от него стоеше Фел в компанията на още неколци на помощници. Не се виждаха никакви хора на лорд Кларемон. Адамат пристъпи в коридора. Чувстваше се малко засрамен от подозренията си. Рикар го подмина и се тръшна в креслото си. Свършени сме, Адамат, каза той. Вместо да се осведоми за причината, поради която е бил накаран да чака три часа, Адамат попита. Защо? Бродано горландската търговска компания е нахлула в страната ни. Какво откри? Попита инспекторът. Портиерът донесе на Рикар бутилка тъмноиски и чаша. Рикар запрати чашата в огнището, където тя се пръсна на къщета, сетне грабна бутилката, отпуши я и погълна една четвърт от съдържанието й на няколко дълги глътки. Адамат изтръгна шишето от ръцете му. На никого няма да помогнеш, като се натряскаш. Ти не разбираш, рече Рикар. Кларемон пристига. Той е хвърлил всичките си сили в това начинание. По погледа на Рикар личеше, че е не просто разгневен или разтревожен, той се страхуваше. Никога преди Адамат не бе виждал приятеля си в подобно състояние. Страхът в очите му бе истински. А участвали в инвазията. Убий ме, ако зная, не е пукнала нито една пушка. Никой не се опита да ме спре, когато отидох да разпитвам на шлюза. Кларемон просто е подкупил всички профсъюзни членове, отговарящи за канала, и е довел флота си. Това е. Корабите ще пристигнат утре. Утре! Адамът пребледня. Как е възможно да пристигнат толкова бързо? Рикар посочи към прозореца, макар че той изобщо не гледаше към канала. Точно това е предназначението на канала бързото пренасене на стоки през планините. Проектирахме го с голям капацитет, разширихме и коритото на Адра. През последните пет години профсъюзът ни подмени всички градски мостове, за да можем да направим именно това, което Кларемон прави в момента. Нищо не може да го спре. Все трябва да има нещо, което да направим. Откакто се върнах, не съм спрял и за минутка да мисля по въпроса изгубих цял час при ковачите. Имах идея да опънем огромна метална варига на пътя на корабите, само че не е възможно да стане готова толкова бързо. Рикар имаше вид на удавник, който не успява да достигне хвърленото му въже. Лицето му се беше зачервило от напрежение, а единият крачол на панталоните му бе разкъсан на прасеца. Кървиш, изтъкна Адамат. Рикар сведе поглед и въздъхна. Не направи нищо, за да се погрижи за раната. Фел влезе в кабинета. Косата й бе прибрана назад, униформата изрядна. Никакво безредие. Той кърви, каза й Адамат. Младата жена коленичи край рикар, повдигна крачула и се заеда почиства раната. Някакъв напредък, попита й рикар. Все още работим по въпроса. Трябва да организираме отбрана, рече Адамат. Рикар изхълца и посегна към бутилката с Няма време. Имаме полицията, каза инспекторът и изтръгна бутилката от хватката на Рикар. И войници. Призови народа. Нали разполагаш с вестниците? Използвай ги. Опълчение. Отвърна Рикар, като се изправи на острил слух. Именно. Адамат почувства как пулсът му започва да се ускорява. Градът не е неотбраняем. Тук живеят един милион души. Използвай вестниците. Нали помниш тълпата на площада, когато главата на Мануч се търкулна в кошницата? Народът има воля. Ще се намерят хора да отбраняват Адопещ. Те ще се вдигнат, за да защитят домовете си. Рикар скочи на крака, съумявайки да събори Фел по задник. Фел, поде той, докато й помагаше да се изправи състави обращението и го изпрати до вестниците. Още утре да го публикуват на първа страница на всички сутрешни издания. Пресите да работят цялата нощ. Събери и профсъюзните ръководители. Искам всички да се включат. Ще го направим. Ще защитим този град. Адамат се усмихна. Това вече беше онзи Рикар, когато познаваше. Рикар сграбчи ръката му. Благодаря ти, Адамат. Знаех си, че няма да ме разочароваш. Каквото и да ти плащам, удвой го, но ти не ми пла. Поде инспекторът, Аларикар вече изхвърчаше от кабинета. От смайване Адамат остана неподвижен. Рикар издаваше нареждания на лакеите и помощниците си, като някой пълководец. Веднъж задвижен, той нямаше да спре, докато не организираше отбраната на столицата. В кабинета настъпи тишина почувствал хлад инспекторът се огледа за чаша, за да си налее малко уиски. Тъй като не намери такава, отпи направо от бутилката. «Сър», каза Фел. Адамат я погледна въпросително. Тя стоеше с сключени зад гърба ръце, повдигнала брадичка. «Аз така и не се извиних, сър. Бих искала да го сторя сега». «За какво?» Адамат почувства как гневът му припламва. Той знаеше отговора. Задето едва не бе причинила смъртта на съпругата му. Задето не бе успяла да се погрижи за лорд Ветес. За лорд Ветес, каза тя. Той успя да ме надвие. Трябваше да взема повече хора със себе си. Адамат полагаше усилия да овладее яда си и да остане спокоен. Нова глътка уиски му помогна. Той беше прекалено добър в начинанията си. Мен също ме е надвивал многократно. Тези думи породиха една нова мисъл, накарала го да се наваси. Сър, обади се Фел, забелязала необичайния му вид. Инспекторът ти направи знак да мълчи. Нуждаеше се от тишина, за да помисли. Да, вета с хитрявал многократно. Всички доказателства сочиха, че той е гениален стратег, необременен от огризения или загриженост за чуждия живот. Той мъртъв ли е? Попита накрая Дамат. Ветас ли? Да, умря преди две седмици. Бо се погрижи за него. А Бо къде е? Изчезна, отвърна Фел. Рикар дори му предложи работа, но той отказа да я приеме. Адамат прокара длан по сакото си. Без поделил с Бо подозренията си относно Ветас. Че Ветас не им е казал цялата истина и че дори е успял да ги изпрати по фалшива следа. Той дори. Проклятие! изруга Адамат. Вета се знаел всичко. Успя да ни надхитри един последен път, преди да умре. Дори Бо не успя да изтръгне това от него. Откъде знаете? Кеят. Поклати глава той. Тъй като Фел нямаше как да знае за какво става въпрос, Адамат разясни. Попитах Ветас как мога да намеря сина си и той ме изпрати при търговците на Роби, на които Йосип е бил продаден каза ми кого да търся, с какви фрази да си послужа. Само, че паролата не беше вярна, търговците ме нападнаха. Едвам се измъкнах жив. Така се бях съсредоточил да си върна Йосип, че до този момент не ми беше хрумвало. Той се облегна на стената. Вече нямаше какво да стори. Ветъс не беше между живите. Нямаше да има възмезди. Предимството, което бяха извоювали пред Кларемон, ако изобщо имаше такова, вече не съществуваше. Флотът, приближаващ от към въгленда, го показваше достатъчно красноречиво. С какви сведения се здобихте от Ветас? Попита Адамат. Фел се наваси. Доклади. Плановете на господаря му. Какви планове? Относно кампанията за поста на министър-председател. Реформите, които подготвя. Всички тези сведения са буклук, рече инспекторът. Сред тях има и полезна информация. Намерихме още няколко обежища. Открихме и други от хората му в града. Целта му е да си мислим, че разполагаме с някакво предимство. А не е така. Всичко, което научихме от Ветъс, подлежи на съмнение. Адамат свали шапката си от закачалката на стената и взе бастуна си. Чувстваше се толкова изморен. «Къде отивате?» – попита Фел. Единствената им надежда се криеше в способността на Рикар да вдигне града на уражие. В противен случай, утре по същото време столицата щеше да се намира в ръцете на Кларемон. Вкъщи? Прибирам се при жена си. С вас ще се срещнем утре сутринта при Северната градска порта. Глава 38. Крепостта Средопът представляваше исторически паметник, израз на суетност, строен не с цел удобство или сигурност, а за да изглежда внушително. Стените му бяха високи, но лесни за катерене. Многобройните входове правеха отбраната невъзможна. Замъкът се извисяваше над река Адола и хвърляше заплашителна сянка над главния път. В очите на селените несъмнено представляваше смайваща гледка. За погледа на запознатия с военното дело, постройката бе същинска гавра. Замъкът бе строен преди около 300 години от млад владетел, смятал се за архитект. Таниел смяташе, че мястото е идеално за обиталище на един умопобъркан бог. Той оглеждаше крепостта от сянката на един разпрострял клон и дъб, издигащ се самотно сред лагера. Недалеч някакъв пехотинец похъркваше. Извън това, нощта бе тиха. Таниел призна грешката си, когато осъзна, че чува и неравномерното, ужасено дишане на фелдмаршал Готлит. Висшият офицер, от когото все още се носеше слаба миризма на урина, клечеше до него и не спираше да си играе сяката на куртката си. Таниел го наблюдаваше с крайчеца на окото си. Едно погрешно движение, един подозрителен шум и Таниел ставаше мъртвец. Разбира се, щеше да се погрижи да отнесе и готлит със себе си. «Къде е входът за прислугата?» – прошепна Таниел. «Не знам!» – Таниел изтегли ножа си от колана. «Ма мисля, че ето там, от дясната страна. Даниел прибра оръжието в ножницата. Има ли охрана? Готлит преглътна мъчително и се втренчи в него, сякаш се бояше да каже, че не знае. В края на полезрението си Даниел забеляза светлина. Промъкна се малко по-напред, загледан в подозрителния участък. Да, ето там. Зад един от сводестите прозорци мъждукаше светлина. Готлит също я видя. Фелдмаршалът се дръпна и се притисна към дъба. Таниел го сграбчи за дрехата, за да не му позволи да се отдръпне повече. Къде е стаята на Крезимир? попита Таниел. Ето там, с сух и хрипкав глас, отвърна готлит. И посочи с пръст. Онази кула, точно над светлината. Внезапен вой прониза нощта. Звукът започна като стенание изострило се рязко до протяжен вик. Последва го глух тътен. Отекналият писък стана тъй пронизителен, че Таниел очакваше всеки момент от дървото над тях да изникне някое банши. Ревът затихна също тъй неочаквано, както и започна. Сега от замъка долиташе трясъкът на мебели. Какво беше това? Крезимир, обясни готлит с два доловим шепот. Така е всяка нощ. Той извърна глава към Таниел. Всяка нощ търси окото зад затвора. Таниел неволно потръпна. Всяка сутрин намират тела, продължи Фелдмаршалът. Обичайно едно или две, друг път по десетина. Царковни гвардейци, слуги, наложниците на Крезимир. Някои от труповете са удушени, други обгорени с магия. Млъкни, прекъсна го Таниел, когато бяха започнали да го побиват тръпки. Той подпря мускета си на дървото и загледа как светлината се отдалечава все повече от Крезимировата кула. «Не можеш да го убиеш», каза Готлит. «Моля, сопна се барутният мак. За глупак ли ме вземаш с онези нелепици за чершафите му? Дошъл си да довършиш започнатото в планината, нали?» Таниел мълчеше. В гласа на Готлит се долавеше страх. Фелдмаршалът продължи. «Той не може да бъде убит», над двадесетима се опитаха. Асасини от вашата армия, от църквата и дори един от наемните убийци на Ипил, макар че Крезимир не знае това. Църквата се бе опитала да убие Крезимир и то охраняван от нейните собствени гвардейци, светителите. Интересно. Явно в Крезимската църква имаше разделение. Предполагам, че никой от тях не е успял да се приближи достатъчно, рече Таниел. О, успяха, Готлит преглътна тежко. Със собствените си очи видях един от опитите. Наемната убийца се опита да му пререже гърлото. Острието на кинжала и просто се огъна в кожата му. Таниел си припомни сблъсъка с превъплатената в лъвжулин. Куршумът му просто бе отскочил от кожата и като грахово зранце. А ето, че сега той възнамеряваше да ограби Бога, който я беше приковал за онази огромна дървена колона не е била достатъчно силна. Веднъж на фронта го удари Гюле. Пръсна се на парчета, когато го оцели. Разхвърчалите се късове убиха неколци на артилеристи и един полковник. Готлит бе започнал да говори по-високо, с пронизителен глас. Освен това, дишеше тежко. Цялото му тяло бе започнало да трепери. Таниел го сграбчи за куртката и го разтърси. Не изглеждаше да помогна. Барутният мак осъзна, че се изправя пред нов проблем. Щеше да му се наложи да се изкатери по стените на замъка. Самият той щеше да се справи с лекота, ала за Готлит това беше невъзможно. Най-просто би било да го убие. Все пак той беше враг. Кезианец. И то фелдмаршал. Таниел положи ръка върху дръжката на ножа си. Готлит не забелязваше. Един бърз замах щеше да се окаже достатъчен нямаше да е нито първият, нито последният, когато Таниел убиваше. Но пък не би било правилно. Готлит беше негов пленник. «Свали си дрехите», каза Таниел. Това успя да изтръгне фелдмаршала от вцепанилия е го ужас. «Моля, сваляй дрехите». «Отказвам». «В момента ти спасявам живота», обясни барутният мак. «Мога да те завържа, за да те намерят на сутринта, а мога и да те убия» решавай. За момент Таниел очакваше, че Готлит ще се провикне. Може би нямаше да успее да понесе това унижение. След няколко мига мълчание, през които фелдмаршалът не откъсваше поглед от Таниел, той свали куртката си. Запази си долните дрехи, рече Таниел, но не се мотай. Когато Готлит съблече униформата си, Таниел посочи с ножа към дървото. Започвай да се катериш. Готлит го изгледа смаяно. Няма да мога да. Таниел го сграбчи за тила и го блъсна към дънера. Готлит неумело се закатери към клоните. Барутният мак взе дрехите му и се качи на свой ред. Продължавай. На десетина метра над земята Готлит се вкопчи в един клон и категорично отказа да се катери по-високо. Погледът му оплашено се стрелкаше насам натам, а зъбите му потракваха. Няма да се качвам по-нагоре. Убий ме! и това ще свърши работа. Таниел завърза здраво готлит за клона, като си послужи с колана и панталоните му. Не е удобно, но ще го преживееш. Накрая Таниел запуши устата му с един от чорапите му. Глух за протестните стенания на готлит, той започна да се спуска към земята. В подножието на дървото с кимтенето на пленника вече не се чуваше, а десетина крачки по-надолу вече бе забравил за него. Таниел си отбеляза интервалите, на които гвардейските патрули обикаляха около крепостта и подира отминаването на последния притича до стената. Някогашният крепостен ров отдавна бе запълнен. От него бяха останали единствено неравности и няколко локви. Стените на крепостта се издигаха на повече от 20 метра височина, а стената на кулата, където се намираше целта му, се извисяваше на повече от 30. Не беше малко за катерене. Таниел скри мускета в едни разталаци и се увери, че пистолетите и кинжалът му са добре пристегнати. Едва тогава пристъпи към изкачването. Огромните гранитни блокове, всеки почти с половината от ръста му, бяха разположени под лек наклон. Пръстите на Таниел лесно намериха опора във фугите им. Той увисна за момент, за да се увери в крепкостта на захвата си и започна да се катери. Беше преполовил стената, когато един от патрулите мина под него. Таниел застина, като дишеше безшумно и мислено се моляше гвардейците да не се натъкнат на мускета му. Единствен вик или дори подозрителен поглед нагоре щяха да сложат край на начинанието му. Сега той съжаляваше, че се е преоблякал в униформата на убития войник. Светло цвят страшно биеше на очи върху мрачния гранит. Патрулът отмина и Таниел възобнови катеренето си. Той достигна върха на стената, директно под парапета. Точно над себе си чу равномерната стъпка на войник, последвана от нов звук. В началото въпросният звук долиташе глухо, сет не започна да се усилва. Таниел се притисна към камъка. Пръстите и ръцете му горяха от катеренето. Какъв беше този звук? Той погледна надолу. Далеч под него минаваше нов гвардейски патрул. Дали някой не вдигаше тревога? Пусна стената с едната си ръка и внимателно бръкна в джоба си за барутен фишек. Тъй като щеше да вдигне шум, ако вдишеше съдържанието му, Таниел разкъса фишека с пръсти и го изсипа в устата си. Онзи противен звук не преставаше. Барутният му транс се изостри и Таниел се притисна към стената, изчаквайки моментното замайване да отмине и едва не прихна да се смее. Войникът на върха на стената си свирукаше. Ето какво било. В среднощния покой отекна писък, заради който Таниел едва не се изпусна от оплаха. Писъкът дойде от един от прозорците под него. Сред боченето в ушите си Таниел чу, как войникът горе тихичко изругава. Затрополиха бутуши. Постовият се отдалечаваше да провери какво е станало. Нямаше време за губене. Таниел не знаеше дали писъкът е дошъл от Крезимир или от някоя от жертвите на Бога. Дори имаше вероятност някой да го е забелязал върху стената. Той се повдигна до парапета и надникна. Беше пусто. Прехвърли се отвътреба и тихо се отправи към кулата на Крезимир. Върху отсрещната стена на крепостта различи други пустови, всички извърнати по посока на писъка. Никой от тях не го забеляза. Достигнал кулата. Таниел изруга. На това ниво нямаше врата. Той повдигна глава. Трябваше да се катери повече от 15 метра и то право пред погледите на дежурните върху стената. Чакай! На по-малко от 5 метра над него имаше прозорец. Таниел се отласна нагоре, закатери се с цялата бързина, на която се осмеляваше и само секунди по-късно вече прескачаше перваза. Озова се на виещото се стълбище на кулата. Гледката, която се откриваше от прозореца, го накара да замига, за да прогони замайването. Падането от тук щеше да е дълго. Таниел заискачва стълбите, докато стълбището не го отведе до масивна, обкована с метал врата. Той поспря и се замисли, с каква ли магия би защитил спалнята си един бог. Погледна надолу и изпита благодарност, че ръцете му не трепереха. Не се чуваше шум от стъпки отвъд вратата не долиташе звукът от дишане. Явно Крезимир не беше вътре. Таниел внимателно бутна вратата. Тя се отмести с шумно скърцане, накарало го да изтръпне. Посрещналата го гледка го втрещи. Бе очаквал да зърне нещо, наподобяващо Крезимировия дворец в планината. Огромно легло, заслано с копринени завивки, меки килими и луксозни картини и всичко, оставащо недосегаемо за времето а това, което виждаше на среща си. Изобщо не приличаше на покоите на Бог. Ролята на Килим изпълняваше един мръсен чершав. Завесите, може би някога скъпи и фини, приличаха на разкъсани дрипи. Имаше едно високо огледало, пукнато. Легло с балдахин стоеше прилепено до стената. По-точно с половин балдахин, защото две от колоните му липсваха. Дали това наистина бе стаята на Крезимир, Помещението изглеждаше обитавано. Край един от прозорците имаше маса с храна. Таниел се приближи до нея и надникна навън. От прозореца се виждаше река Адола. На масата пред него почиваше полупразна халба бира. Мишка, която не обръщаше никакво внимание на Таниел, гризеше от хляба. Трябваше да е станала някаква грешка. Танали Таниел бе виждал двореца на Крезимир. Беше виждал и града му. Създателят на подобно великолепие не би живял в подобна кула. Какво да прави сега? Очевидно Готлит го беше излъгал. Таниел скръцна с зъби. Идеше му да се върне при дървото и жив да ударе онзи червей. Беше пропилял половината си нощ само защото. Погледът му попадна върху леглото. Чершафите бяха покрити с кръв, пръски ръждиви на цвят петна. Таниел отвори третото си око и рухна на колене, замаян от разгърналия се пред взора му калейдоскоп от светове. Хиляди пастелни тонове се сливаха в танц, сякаш самата магия се зараждаше тук, в тази стая. Таниел пое бавно дъх, за да успокои напаните на тялото си да повърне. Целият склон на рамензит не бе изглеждал така след месеци на могъщи вълшебства, запращани от кезианските привилегировани. С усилие Таниел затвори третото си око и бавно се изправи на крака изтегли кинжала си и с несигурна крачка пристъпи до леглото. Грабна един от чершафите и го дръпна към себе си. Няколко дълги ивици щяха да свършат работа. Щеше да ги намотае около кръста си, под куртката и след няма и минута вече щеше да слиза надолу по стената. Той застина. Беше чул някакъв шум. Може би бе просто вятърът или стъпки от към стълбището. Таниел сряза и последната ивица, изтиснал кървавите парчета плат в ръка, се хвърли към прозореца. Вратата се отвори. На прага стоеше църковен гвардеец, понесъл под нос с пресен хляб, сирене и бутилка вино. Той се закова на място и буквално зина при вида на Таниел. Миг по-късно тепсията изтрещя на пода. Гвардеецът изтегли меча си и скрясък се хвърли напред. Глава 39 Тамас не можеше да каже със сигурност, кое го смути повече изникналият в погледа и страх, или онова, което зърна сетне. Значи е истина. Адро действително ни окупира. Тя изрече това с едва доловим, хриплив глас. Хайлона притисна длан върху устата си. Щом ти си тук, трябва да е истина. Тя се люшна назад в стола си и за момент Тамас помисли, че ще падне. Той бързо пристъпи към нея с намерението да хване ръката й, но тя се отдръпна от него като от усойница. «Не се приближавай!» – прошепна тя. «Не е истина!» – каза Тамас. «Нищо от това не е истина!» «Как бих могла да съм сигурна?» «Къде е Сабон?» – въпросът, от който Тамас се ужасяваше най-много. Той го избегна. «Погледни ме!» «В униформа ли съм?» «Да си ме виждала из града, откакто тази армия е завзела Алватион, това не са моите хора. Хайлона шокирано се взираше в него. Тамас продължи. Нима ме мислиш за толкова глупав, че да нападна Делив. Да рискувам още един противник, след като Кес е завладял бутвил и заплашва самата сърцевина на Адро. Не, Хайлона, това е кезиански заговор, целящ да насъска страните ни една срещу друга. Хайлона видимо се стегна. Тя стана, пое си дъх и изправи рамене, с което си върна част от някогашната осанка. Сега изглеждаше по-млада. Разясни, каза тя със студен, обвинителен взор. Тамас неволно трепна. За последно двамата бяха разговаряли преди 15 години. Как можеше да я убеди? Водя със себе си две бригади, разположени на един ден път от града. След Бутфил се оказахме отрязани от останалите си части. Хората ми са ранени, уморени и изгладнели. Очаквахме да намерим отдих в Алватион. Вместо това, за своя изненада, заварвам войници в адрански униформи да владеят града. Можеш ли да го докажеш? Да го докажа. Готов съм да се обзаложа, че половината от тези завоеватели говорят единствено кезиански. Онези, които владеят адрански, говорят с толкова силен акцент, колкото моя – когато се опитвам да говоря деливански. Не мога да ти кажа какво се случва, но имам известни подозрения. Ще трябва да предложиш нещо по-добро от подозрение, казаха Илона. Демасолин ще се върне всеки момент. Той няма да ти повярва. Тонът ти звучеше така, сякаш самата тя не му вярваше особено. Кой е той? Тамас погледна към вратата, през която Демасолин бе изхвърчал да гони в лора брат е на съпруга ми, херцогът на Виндрен. Омъжила си се повторно. Не знаех. Преди 10 години. Помолих Сабон да не ти казва. Къде е той? Демасулин не би повярвал и на него, но думата на един сънародник тежи повече от тази на Адранец. Тамас трепна. Чувстваше се като зашлевен през лицето. Значи тя бе помолила Сабон да не му казва за повторния си брак. Сабон му беше като брат. Някога самият Тамас едва не се бе оженил за Хайлона, а тя бе подминала този факт така небрежно. Наложи си да се овладее. В момента трябваше да мисли за много по-важни неща. От коридора долетяха стъпки. Вратата се отвори и на прага изникна възрастен деливанец във вечерна ливрея. Прислужникът видимо се стресна при вида на Тамас и започна да мести въпросителен поглед между него и господарката си. Мъжът се напрегна очевидно готов да й се притече на помощ. Всичко е наред, Рупър, казаха Илона. Какво е положението с ранените? Ферулия няма да дочака утрото, отвърна Рупър. Гласът му се отличаваше с типичното за економите любезно и безпогрешно произношение. И Нел може и да оцелее, но ще се наложи да го преместим. Не можем да останем тук. Те ще дойдат да ни търсят. Кой? Намеси се Тамас. Кой ще ви потърси? Генералът на на. Хайлона се поколеба за момент. Начело на Адранската армия. Името му е Савелкин. Опитахме се да го убием тази нощ, но се оказа капан. Той ме видя, докато бягахме и знае коя съм. Възможно е да разполагаме само с минути, госпожо, отбеляза Рупър. Стъклената врата на обсерваторията се отвори и Демасулин пристъпи вътре. Той свали тъмните си ръкавици, като ги хвърли на масата, а в следващия момент застина, забелязал Тамас. Кой е този? Погледът му се вряза в него. Сега Тамас можеше да го разгледа на спокойствие. Мъжът присвил очи на среща му, изглеждаше на около 30, имаше гладко избръснато лице и волева брадичка. Действително притежаваше излъчването на Херцог. Един стар приятел отвърна Хайлона. Хвана ли на трапника? масулин не откъсваше очи от Тамас. Сама виждаш, че не съм. Той избърчи нос, душики. Беше жена. Успя да ми избяга. Прескочи градинската стена като на шега. Беше барутен маг. Главата си залагам. Херцогът отново подуши. Също като този тук. С единствено бързо движение Демасолин свали колана си, на който висяха пистолет и барутни фишеци. Подир това изтегли сабята си. Може и да си барутен мак, но аз пак ще те изкормя. Свали си оръжията. Мислиш, че ще можеш? Тихо попита Тамас. Фелдмаршалът беше уморен. Бе изкарал цялото това пътуване на север с мисълта за отдиха, който ще намери в Алватион. Вместо това заварваше града под контрола на противника си, а самите хора от които очакваше помощ, гледаха на него с подозрение. Знаеше, че трябва да свали оръжията си. Да им покаже, че не е заплаха за тях. Да отдели време да им обясни. Но ако думите на Рупър бяха истина, всеки миг щяха да се появят още войници. Тамас нямаше намерение да се обезоръжава заради едничък мечоносец. Той бавно положи ръка върху дръжката на сабета си. Дамасолин се хвърли напред. Тамас изтегли оръжието си и в рамките на по-малко от миг изтегли крака си назад. Демасолин вече връхлиташе. Спри! Той ще те убие! Демасолин забави ход. Тама си отдъхна, но не си позволи да се отпуска. На него ли говореше Хайлона? Тя знаеше кой е. Знаеше на какво е способен. Демасолин, рече Хайлона. Моля те, спри! Той ще те убие! Убивал съм барутни магове и преди. Процеди да масулин през зъби. Убивал съм и привилегирован. Аз съм херцогът на Виндрен. Очевидно очакваше от Тамас да е запознат със значението на това име. И той най-накрая наистина се досети. Нещо бавно изплува от дълбините на памета му. Виндрен. Чудак си изострено обоняние, като на ловджийска хрътка. Бърз като барутен мак в пълен транс. Тамас отпусна сабята си. Предаваш ли се? Попита Демасолин. Не. Демасолин направи нова крачка напред. Струва ми се, че си губим времето, отбеляза Тамас. Одеве беше ти, нали? Неочаквано промълвиха Илона. Преди малко на улицата. Мъжът, който изби всички онези войници. Казах ти, че става дума за баротен мак, додаде тя към Демасолин. Аз видях само сянка, отвърна той. Върхът на сабята му трепна. Аз бях, потвърди Тамас. Искаш ли демонстрация? Не обичам да ме заплашват, старче. Тамас огледа Демасулин. Изопнати мускули, готови да се впуснат в действие. Осанката, самоувереността и позата му говореха, че е умел фехтовчик. Неочаквано някаква млада жена връхлетя вътре. Носеше косата си стегната на кок и бе наметнала шинел. Тамас долови, че под връхната дреха носи два пистолета. Госпожо, по деново дошлата, задоволявайки се с бегал поглед към двамата мъже, насочили Саби един срещу друг. На улицата има войници. Приберете оръжията. Просъскаха Илона към Тамас и Демасулин. И като се обърна към младата жена, попита: Колко? Осмина, госпожо, но. Говори, всички са мъртви, госпожо. Били са убити съвсем наскоро. Хайлона погледна към Тамас. Той свира мене. Аз убих само онези, които ви преследваха. Някой почука тихо на стъклената врата. Всички се извърнаха натам. От мястото си Тамас можеше да види, че това е влора. И то понесла нещо голямо в ръцете си. Той направи знак да влезе. Тя отвори вратата с ритник и с не пристъпи вътре, захвърляйки тялото, което носеше на пода на обсерваторията. Това би трябвало да предостави известна яснота. Един от моите офицери, представи е там Тамас. Влора, запознай се с Леди Хайлона, бивш губернатор на Алватион. Влора благоволи да погледне към домакинята. Таниел ми е разказвал за нея. Една от някогашните ви любими. По онова време е била красива, нали? Хайлона се втрещи. Тамас простена. Демасолин се хвърли към него. Фелдмаршал Тамас, изрева Демасолин. Защитавай се, негоднико. Деливанецът връхлетя отгоре му с тряскаща бързина. Тамас едва има време да пресрещне острието му със своето, принуден да премине изцяло в защита. Той отби два удара и отскочи назад. Почувства как кракът му изпротестира в изгаряща болка, когато избегна един особено злостен намушкващ удар. В следващия миг Тамас осъзна, че пада. Той се стовари тежко на задника си, при което събори някаква сексия. Успя да задържи оръжието си срещу продължаващия да настъпва Демасолин. Пистолетен изстрел накара Тамасовия противник да застине. Тамас остана да се взира във върха на Демасолиновата сабя все още смаян от бързината на опонента си. Сякаш имаше на среща си пазител, само че без присъщата им неповратливост. Влора стискаше димящ пистолет, насочен към тавана. Онзи в другата й ръка, неизпразнен, стоеше насочен към Демасолин. От тавана се сипеха къщета мазилка. «Спри», каза тя, и свали оръжието. «Няма да пропусна». Демасолин я е погледна за момент – Сет не погледна към Тамас, рухнал на пода. Тамас полагаше усилия да не позволи на болката да достигне очите му. Не показва и слабост. С презрително изсумтяване Демасолин хвърли сабята си на земята. От коридора долетяха стъпки. Няколко лица изникнаха на вратата, изтеглили саби и пистолети. Влора продължаваше да държи Демасолин на прицел. Хайлона повдигна ръце помирително. На изникналите на прага каза. Всичко е наред. Пригответе се за тръгване, трябва да напуснем имението. Влора срита донесеното от нея тяло. Мъж в адрански шинел, с коса и мустаци. Беше още жив и се взираше в нея с оцъклени от страх очи. Той може да отговори на някои от въпросите ви, повтори тя. Демасолин прекрачи до пленника, сграбчи го с две ръце за дрехата и го накара да седне на пода. Ръцете на войника бяха пристегнати със собствения му колан. Защо ботушите му ги няма? попита Демасолин. Влора отпусна пистолета си. По-малко вероятно е да избягат, ако са боси, отвърна тя. Тамас се възползва от обстоятелството, че вниманието не е насочено към него и бавно се изправи на крака. Не можеше да каже със сигурност кое е пострадало повече кракът или гордостта му. Вече съм прекалено стар за това. Той предпазливо пренесе част от тежеста си върху болния крайник. Щеше да издържи. Може би ставаше дума за момент на слабост. Най-добре да не рискува. Той прибра сабята си и докуца до голямото бюро в средата на помещението, за да има на какво да се облегне. Хайлона го наблюдаваше. Погледът ти съчетаваше подозрение и страх. Кой, остро се обърна да масолин към пленника? Сити. Все така око корен, войникът оглеждаше недружелюбните лица около себе си. Не каза нищо. Демасолин го разтърси и премина на Адрански. Кой си ти? Говори. Нищо. Демасолин го зашлеви. Войникът неочаквано започна да се мята в опит да го изблъска от себе си, но застина, когато Влора допря долото на пистолета си до тила му. Тя се приведе над пленника. Разбираш ли ме? попита Влора на кезиански стих, почти съблазнителен глас. Ако все още не се намираше в барутен транс, фелдмаршалът нямаше да може да чуе шепота й. Войникът кимна. Цениш ли живота си? Той кимна енергично. Ако искаш да доживееш до утрото, скъпи, ще трябва да отговаряш на въпросите, които добрият човек ти задава. В противен случай. Тя плъзна дулото по врата му. И тези си думи изрече с предишния, почти съблазнителен тон. Тамас не беше я виждал такава. Аз казвам се Галов и съм от Адопещ. Адрански войник съм, заговори пленникът на Адрански. Имаше силен акцент, някой от думите произнасяше неправилно. Да опитаме отново, каза Влора на кезиански. Не беше спряла да милва шията му с дулото ще ти се наложи или да заговориш на по-чист адрански, или да си отгледаш метална кожа. Войникът отчаяно въртеше очи в опит да погледне към оръжието, без да извръща глава. Той прочисти гърло. Аз наистина се казвам Галов, каза пленникът на Кезиански, но съм Кезиански войник. Какво търсиш в Алватион? Попита Демасолин. Какви са нарежданията ви? Да завземем адранските гранични пунктове отвъд града. Каква е целта на този фарс тогава? Защо сте облечени в адрански униформи? Не зная, сър, каза Галов. Аз съм обикновен войник. Тамас нямаше време за това. Предположи, процеди Фелдмаршалът, за да може Делив да, да обвини Адро за нападението. Но, неочаквано се обадиха Илона. Как са очаквали да успеят да заблудят целия град? Мнозина ги подозираха. Тя многозначително погледна към Демасолин. Самата аз от една седмица насам казвам, че сте кезианци. Войникът отново огледа присъстващите, дирейки за стъпник. Не каза нищо. Отвратително усещане прониза Тамас. Увереността, че зародилата се неочаквано догадка отговаря на истината, подсили усещането. Остата му беше пресъхнала, когато каза. Защото планират да вдигнат във въздуха Алватион. Ох, проклятие! Целия. Възнамеряват да опожарят целия град, да избият населението му до крак. Подиреси си ще оставят само от доказателства, достатъчни да хвърлят вината върху Адро. Докато някой спре да се замисли, дали вече ще е обявил война на Адро. Дори кезианците не биха паднали толкова ниско, каза Демасолин. Тамас вече беше напълно сигурен. Човекът, който командва тази войска, е чудовище. За кого говориш? Херцог Никслоус. Любимият привилегирован на краля. Той не би се спрял пред нищо, за да спечели войната. Чувала съм това име, тихо казаха Илона. Тама си хвърли предупредителен поглед. Сега не беше моментът за историите от миналото му. Неочаквано на прага изникна рупър. Госпожо, трябва да вървим. Съгледвачът ни е забелязал войници да приближават по булеварда. Повече от стотина са. Трябва да тръгнем незабавно. Ами ранените? Попита Хайлона. Или ще трябва да ги пренесем, или да ги оставим на адранците. Това не са адранци, поправи го Хайлона, а кезиански войници. Бързо съберете всички в подземието. Ще използваме стария проход, за да прекусим улицата, и ще отстъпим към Мелничарския квартал. Икономът остана напълно невъзмутим от новините за същинската самоличност на врага. Много добре, госпожо, каза той и изчезна. Демасолин взе сабета си от пода и пристъпи до Тамас. С теб още не сме приключили, старче, каза той, докато прибираше оръжието си в ножницата. Адранските вестници те хвалят като спасител. За мен ти си касапин и изменник на короната. Аз съм всичко това. Свира мене Тамас. Дамасолин не беше очаквал подобен отговор. Без да каже нищо повече, той излезе. Тамас погледна към пленника. Той чука, къде отиваме, рече фелдмаршалът. Влора кимна, сграбчи войника за яката и го извлече навън. Хайлона притисна ръка до устата си. Но този човек отекна изстрел. На войника е писано да умре за страната си, каза Тамас. Този човек беше наш пленник. През изминалите две седмици той и сънародниците му са измъчвали града ти. Не въздадеш ли справедливост веднага? Има опасност да не бъде въздадена никога. С такива думи ли изпрати ядранските благородници на гилотината? Да, ти винаги си настоявал, че си войник, рече Хайлона. В гласа й се долавяше обвинение. И собствената си смърт ли смяташ за неизбежна? Тамас се приведе, за да разтрие крака си. Смъртта е неизбежна. Но по-рано тази година се простих с идеята, че ще умра, обградена от внуци. Той неволно погледна към вратата, през която влора бе излязла току-що. Мислите му се насочиха към Таниел. Дали синът му бе още жив? Беше ли излязъл от комата? Намираше се толкова далеч от него. И Тамас бе безсилен да му помогне. Някой ден, продължи той, аз действително ще умра за отечеството си. Предпочитам това да се случи на бойното поле, отколкото в ръцете на кезиански екзекутор. Ти наистина го вярваш, нали? Кое? Попита Тамас. Че си в правото си. Разбира се. Възможно ли е да е имало и по-добро решение, което да не включва толкова много смърт? Вероятно отвърна Тамас. Но аз не го избрах. Кажи, подкани го вътрешен глас. Кажи, че Сабон е мъртъв. Рано или късно ще узнае. За предпочитане беше да научи от него, а не от други го. Трябва ми помощта ти, каза тя. Аз щях да кажа същото. Хайлона се наваси. Моят съпруг, братът на Демасолин, бе пленен от ад. От кезианците. Държат го в градския затвор. Тази нощ планирахме нападение, за да освободим него и останалите пленници. Това беше една от над 20 атаки, които предприехме на различни места в града в продължение на цяла седмица. Нашата група се провали и ако се съди по неуспеха ни, същото въжи и за другите нападения. Всички пленници ли са затворени там? Попита Тамас. Един от моите разузнавачи бе заловен в покрайнините преди няколко дни. Това е и причината да вляза в града само с влора. За да се опитам да го освободя. Не зная, но Дамасолин има шпиони из целия град. Питай него. А дали Демасолин щеше да отговори, беше друг въпрос. Тамаз го откри на пост край главния вход. Фелдмаршалът можеше да чуе приближаващите по улицата войници отвъд стените на имението. Те напредваха тихо, прекалено тихо, за да може да Масолин да ги чуе. Погледът, който деливанецът му хвърли, бе изпълнен с презрение. Тамас подмина това и поде. Преди четири дни, докато прекосявахме платото, кезианците плениха един от моите съгледвачи. Дойдох в града, за да го освободя. Разбрах, че брат ти също е пленен. Мисля, че бихме могли да си помогнем взаимно. Дамасулин дори не го погледна. Не мисля, че искам помощта ти. Тамас тисна зъби, възпирайки злостния си отговор. Късоглед глупак. Типичен благородник. Синът ми, тихо каза Тамас, лежи полумъртъв, защото избра да спаси Адро вместо себе си. Той е фадопещ и нямам представа дали е още жив. Човекът, когато кезианците плениха, е братът на покойната ми съпруга. Възможно е той да е единственият останал ми роднина. Тамас продължи. Смяташ, че съм животно. Може и да си прав. Но кезианците са пленили твоя, пленили са и моя брат. Мисля, че ако си сътрудничим, ще успеем да освободим и двамата. Демасолин не отговори. След като почака няколко мига, Тамас се обърна да си върви. Нямаше какво повече да му каже, за да го убеди. Почакай, Неочаквано се обади Демасолин. Преди три дни те въведоха пленник през южната порта. Същински великан носеше униформена жилетка на Адранската планинска стража. Това е той. Той наистина се намира в същия затвор. Ще ти помогна. Благодаря ти, каза Тамас. Ще ти помогна, но няма да се поколебая да те убия, ако се наложи. Глава 40. Таниел изтегли ножа си и се хвърли напред сграбчи църковния гвардеец за гърдите и го повали на земята през прага. Двамата се затъркаляха по стълбите във въртележка от крайници, ругатни и сумтене. Таниел се умя да спре, вкопчвайки се в стените. Гвардеецът прелетя още няколко виещи се стъпала и се приземи с в стената гръб и стеглил кинжал. Обърса кръвта, стичаща се от устата му. Стража, изкръщя той. В същия момент се стрелна нагоре, размахал острие. Таниел избегна първия замах, сетне и втория. Макар пазачът да се намираше в неизгодна позиция, беше невероятно бърз и принуждаваше Таниел непрекъснато да отбягва ударите, заплашващи да жил над краката му. Таниел замахна към главата му, но гвардеецът избегна удара. В следващия миг острието на кинжала изтръгна искри от каменното стъпало, разминало се на косъм с крака на барутния мак. Таниел стовари подметката си върху китката му, за да обездвижи ръката и се приведе, насочил ножа си към шията. Юмрукът на гвардееца се вряза в слабините му. Задавен, Таниел залитна назад. Пазачът се заискачва, подира му с готов за удар кинжал. Таниел го пресрещна с крака, опря ботуши в грата му и тласна. С отчаян вик гвардеецът полетя надолу по стълбите. Таниел се накани да изтича обратно в кулата, но нещо привлече вниманието му. На стълбището имаше друг човек, съвсем малко по-надолу от мястото, където се бяха сблъскали с гвардееца. В тъмното човекът приличаше на сянка, но и тези откъслечни черти бяха достатъчни, за да предизвикат студени тръпки от Таниел. Сянката носеше маска с едно око и бе облечена в стелеща се бяла роба. Крезимир. Таниел се изстреля нагоре по стълбите, пласкан от страх. Затръшна вратата на спалнята зад себе си и трескаво погледна към отсрещния прозорец. От него щеше да скочи право в адола. Нямаше представа за дълбочината на реката. Дори и самото съприкосновение с водите им можеше да го убие, а дори и да оцелееше, течението щеше да го отнесе към бутфил. И все пак това беше за предпочитане пред сигурната смърт която вещаеше с блъсъкът с Крезимировото вълшебство. Таниел опипа джобовете си. Проклетите парчета плат ги нямаше. Тръгнаше ли си без тях, всичко щеше да е било на празно. В следващия миг ги зърна на пода. Вероятно ги бе захвърлил при появата на пазача. Той сграбчи ивицата плат и я напъха в колана си. Вратата на спалнята се отвори. Гвардеецът връхлетя мигновено. Таниел се вкопчи в него и насочи с блъсъка им към нужния му прозорец. Над рамото на противника си Таниел зърна Крезимир. «Спри!» каза богът. Гласът му ехтеше като камбана в главата на Таниел. Гвардеецът отстъпи с залитане, притиснал длани на тушите си. Таниел го сграбчи за раменете, блъсна го към Крезимир и се затича към прозореца. Само след няколко крачки вече изкачаше, като се постара да се отласне колкото се може по-далеч от стената на кулата. Въздухът го обгърна със свистене, дъхът му се вцепени, тъмните води на реката връхлитаха да го пресрещнат. Таниел се вряза в мрачните дълбини, с блъсъкът с които го парализира за миг. Почувства как краката му удират камъчетата по речното дъно. Течението го заблъска неумолимо и запречи на отчаяните му опити да издрапа нагоре. Дробовете му горяха. Челюстта го болеше от усилието да държи устата си затворена. В следващия миг той изплува на повърхността и трескаво си пое въздух. Крепостта се издигаше зад него и се смаляваше все повече и повече. Таниел осъзна, че течението го отнася диагонално, напред и към брега. Единият му крак се сблъска с някакъв камък и за момент магът отново се озова под водата. Кашляйки, той отново си проправи път нагоре. Хората от замъка крещяха и сочеха към него. Трябваше да се насочи към отсрещния бряг и да плува чак до Бутфил. Течението бе достатъчно силно, за да запази преднината му пред потенциалните преследвачи, а в руините на града щеше да намери укритие до следващата нощ. Таниел се извърна към отсрещния бряг. И трепна. Нещо не беше наред. Сушата вече не прелиташе край него. Водите продължаваха да се движат, усещаше натиска на течението върху себе си, но самият той оставаше неподвижен. Неочаквано стомахът му се сви и Таниел осъзна, че гледа брега от високо. Но как беше възможно? Нали все още се намираше във водата? Объркването му отстъпи пред осъзнаване. Той, заедно с достатъчно вода за цяло езеро, бе изваден от реката с магия. Сякаш невидим гигант бе загребал от реката с шепата си и Таниел попадаше в загребаната шепа. Стомахът му се сгърчи отново, защото бе издигнат още по-високо, а в следващия момент бе понесен обратно към крепостта. Таниел се доближи до ръба. Ако се хвърляше отвъд, щеше да падне върху земята. Той внимателно протегна пръсти и се натъкна на преграда от втвърден въздух. Няколко мига по-късно Таниел, заедно с хилядите литри вода, беше безцеремонно стоварен във вътрешния двор на крепостта. Калните води на Адола плиснаха по варовиковите плочи. Таниел се изправи, затънал до глезените и трескаво се огледа. На колене дворът се изпълваше с църковни гвардейци, които крещяха на кезиански. Бяха десетки, когато Таниел разгърна сетивата си, с отчаяние установи, че всички са въоръжени с въздушни пушки. Не притежаваха и прашинка Барут. Посегна към ножа си само за да открие че го е изгубил в реката. Единият от пистолетите му също липсваше, а другият бе подгизнал. И барутът, който носеше, щеше да е неизползваем. Въпреки това Таниел извади пистолета си и го стисна за дулото. Гвардейците по стените се прицелиха. На колене! Първият гвардеец, достигнал Таниел, го заплашваше с дълга пика. На колене, свиню! Мъжът се изненада, когато Таниел се хвърли напред, под острието на пиката и стовари дръжката на пистолета си върху лицето му. Таниел захвърли пистолета и изтръгна пиката от ръцете на замаяния гвардец. Приготви се! Осъзнаваше, че това е битка, която няма да спечели. Изпращя въздушна пушка, последвана от друга. Куршумите отскочиха от плочите на двора. Таниел се затича към най-близкия противник. Не спирай да се движиш, каза си той. Затрудни прицела им. Смеси се с гвардейците, така че поне на колцина от тях да се окажат простреляни от другарите си. Спри. Таниел залитна и едва не изтърва пиката. Почувства се замаян, задъхан. Думата отново отекна като камбана. Гвардейците захвърлиха уражия и се свлякоха на колене, притискайки длани към ушите си. Таниел си наложи да продължи да се движи. Всяка крачка беше бавна и направена с усилие, сякаш се движеше през блато. Казах да спреш. Крезимир изникна край една от вратите. Речната вода, която бе излял в двора, се отдръпваше от нозете му и съхнеше, така че когато Богът стъпеше, го правеше върху сухи плочки. Таниел продължаваше да се движи. Тялото му искаше да спре, но той знаеше, че не може да си го позволи. Трябваше да се отдалечи да избяга от Бога. Защо не се подчиняваш на волята ми? Крезимировият глас се отличаваше с най-дълбокото и басово звучене, което Таниел бе чувал през живота си. Ушите му запищяха. Богът наклони глава в подобие на любопитство. Крезимир посочи към плочите. Коленичи, върви да се продъниш, процеди Таниел. Цялото му тяло се тресеше от усилие. Коленичи, замъкът се разтърси. Един от гвардейците изрева. Объркването на Крезимир се долавяше дори изпод маската. Отведете го, прошепна Крезимир. Гвардейците скочиха на крака. За Таниел беше усилие дори да помръдне в отговор на настъплението им. За съпротива не можеше да става и дума. Някой изтръгна пиката от ръцете му. Друг стовари приклад върху гърба му и го повали на колене. Това е шпионин, господарю, каза командират на гвардейците поредният асасин. Кой го изпратил? Нечи и пръсти се вкопчиха в косата на Таниел и болезнено извиха лицето му към Крезимир. Отговори на своя бог, псе, рече началникът на стражата. С Таниел се изхрачи в краката на Крезимир. С това си спечели нов удар с приклад, този път през лицето. Аматьори, отбеляза Таниел. Военните полицаи на генерал Кет удряха много по-силно. А дранец се милорд, каза командирът. Крезимир леко отстъпи. Кой те изпрати тук? Последва миг пауза и той защо не отговаря? Повелява му неговият бог. Следващият удар бе нанесен с дръжката на пика и породи от опасения, че е изкъртил челюстната му кост. Нов удар потъна в стомаха му. Изправиха го за косата и го удариха отново и отново. Тези хора не бяха аматьори. Нанесеният в началото удар приличаше на приятелско потупване в сравнение с тези. Отговори на своя Бог, каза началникът на гвардейците. Таниел запазваше мълчание. Строшете му ръката. Един от гвардейците хвана китката на Таниел, извия болезнено и стовари коляно в лакът му, както се кърши едър клон. Таниел стисна зъби, за да не изреве. Веднъж. Втори път. Трети път. Строшия подкани офицерът. Не мога. Все едно се опитвам да счупя уради. Гвардеецът разтриваше коляното си. Донесете чук. Глупаци. Гласът на Крезимир накара войниците да потръпнат. Той пристъпи напред и изгледа Таниел от високо. Таниел почувства топлината на магия. Сякаш към него се приближаваше пламък. Моли за милост, каза Крезимир. Таниел поклати глава. Моли, Крезимир яско стисна зъби, а танял почувства как горещината се усилва. Неволно се сви, готов да посрещне болката. Крезимир неочаквано отскочи назад. Отронилото се от устните му стенание прерасна във вой, ставащ все по-гръмък и настоятелен, и който несъмнено щеше да срине цялата крепост, ако бе продължил. Още няколко секунди и имаше голяма вероятност Таниел да изгуби разсъдъка си. Богът се свлече на земята, където остана да размахва трескаво ръце срещу обгърналите го невидими пламъци и да скимти. Таниел усети да го напушва смях. Прихна шумно, неспособен да спре кикота си, внезапен като забавна мисъл в неподходящ момент. Защитната магия на Капоел. Нямаше какво друго да е. Крезимир не можеше да я отстрани. Богът продължаваше да трепери на двора. Маската бе паднала от лицето му и той се взираше в Таниел с единственото си око, изпълнено със страх. Но изпълваше другото. Тя бавно сълзеше над възпалената, зачервена страна. «Какво ми направи?» – попита Крезимир. Таниел не можеше да спре да се смее. «О, не бях аз!» – обяви той. Заслугата е на пола. Той понечи да помръдне. Все още не можеше. Крезимир подири маската си слепешком. След като я прикрепи обратно върху лицето си, богът се изправи на крака, но повече не се доближи до Таниел. «Доведете Адранския предател», каза Крезимир. В гласа му се долавяше страх. «Нека да идентифицираш пионина». Таниел изчакваше на колене, подпрян на ръцете си, свел глава от изтощение. Вече бе изминал повече от половин час, откакто богът бе изпратил хората си предател, бе казал Крезимир. Кой ли беше той? От самото начало Таниел бе подозирал Кет. Твърде ентусиазирано бе нареждал отстъпленията. Или може би Доравир. Разбира се, предателят можеше да е и по-нише стоящ. Адютант, дори вестоносец. Мнозина имаха достъп до информация, която би помогнала на кезианците. Но Таниел имаше усещането, че в случая не става дума за ниш офицер подозираше полковник, може би дори генерал. Крезимир бавно обхождаше един от тъглите на двора. На всеки няколко минути насочваше здравото си око към Таниел. Таниел дръзко отвръщаше на погледа му. Той бе поразил този бог. Беше пронизал окото му с куршум. Бе доказал, че и един бог може да усеща болка. Нямаше да достави на Крезимир удоволствието да хленчи пред него. Таниел осъзнаваше, Разбира се, че няколко дни мъчения може да променят мнението му. Трябваше да бъде реалист. Закрилата на Капоел го предпазваше от магия. И може би дори щеше да защити целостта на тялото му. Ала от опит знаеше, че все още е в състояние да изпитва болка. Иронично. Закрилата можеше да се превърне в падение. Кезианците можеха да го измъчват безкрайно. От към един от коридорите на крепостта долетяха стъпки. Таниел се приповдигна на колене. Бе твърдо решен да зърне предателя и да го заплюе в лицето, преди да умре. Искали сте да ме видите, милорд? Таниел рязко извърна глава. Предателят бе възрастен, набит мъж. Носеше генералския полети, а левият ръкав на синята адранска куртка бе прикрепен към рамото, защото бе празен. Генерал Хиланска. Кой е този асасин? Попита Крезимир, като кимна към Таниел. Хиланска се обърна в указаната посока и се втрещи при вида на Таниел. За момент устните му се раздвижиха безмълвно. Познаваш ли го? Да, милорд. Това е човекът, когато търсите окото зад затвора. Таниел двустрелни. От това се боях. Думите се отрониха от устните на Крезимир под формата на шепот. Таниел се изправи на крака. Струваше му се, че трябва да се пребори с тежеста на цялата крепост, коленете му се подвиваха, краката му трепереха от усилие. Ще те убия, каза той на Хиланска. Бил ли е изпратен тук? Попита Крезимир. Генералът имаше смутен вид. Не, милорд. В момента трябваше да я арестуван в лагера на наемниците. Защо? остро попита Таниял. Баща ми ти имаше доверие. Всичко което се бе случило, задържането му и му пред военен съд, нападението над Капоел. Нима Хиланска бе отговорен за това. Той спомена някаква си пола, рече Крезимир. Хиланска се наваси. Подобно име не ми говори. Момент. Има едно момиче на име Капоел. Тя му гъща магиосница ли е? Защо не зная нищо за нея? Таниел се хвърли напред. Стражите побързаха да го наобиколят, стиснали пики и въздушни пушки. Нито дума повече, хиланска. На практика тя е още дете, спътничка на двустрелни, дивачка и е магиосница, Косно ока. някаква дивашка разновидност на заклинател. Но силите й са незначителни. Убийте я. Таниел сбърчи усна. Почувства как острието на пика засяга рамото му и разкъсва кожата докато си проправеше път през наобиколилите го гвардейци. Един от войниците скочи да му попречи. В движение Таниел го сграбчи за врата и премаза трахеята му. Хиланска понечи да побегне, ала бе прекалено бавен. Таниел скочи по дире му, протегнал ръце, готов да смаже черепа на предателя между дланите си. И щеше да го стори, ако Крезимир не бе изникнал на пътя му. Богът повдигна ръка и Таниел отново почувства познатата тежест да го притиска. Той не й позволи да го премаже, а се възпротиви и блъсна ръката на Бога. Зараждащият се в него гняв прогонваше усещането за слабост и Таниел му се отдаде. Барутният мак очакваше ударите му да се натъкнат на непробиваема преграда. Вместо това Крезимир рухна под юмруците му, стенейки. Кокълчетата на Таниел се сблъскаха с брадичката на Бога сетне с лицето му. Маската му издранча на земята, а Таниел се намери коленичил върху гърдите на Бога да засипва лицето му си умруци. От носа на Крезимир, рук на кръв, някои от зъбите му се разклатиха. Таниел обвиваше пръсти около шията му, когато гвардейците се умяха да го отскубнат. Ударите му повалиха неколцина от тях, преди войниците да успеят да надделеят. Не го убивайте! Разпищя се Крезимир, докато се надигаше с залитане. Бялата му роба бе подгизнала от кръв. Той си сложи маската и бавно отстъпи. Окачете го високо. Искам светът да види какво се случва с онези, които си мислят, че могат да убият Бог. Гвардейците повлякоха Таниел през един от коридорите. Той изкрещя и започна да се мята в ръцете им. Докато войниците го отвеждаха, барутният мак чу Крезимир да се обръща към Хиланска. Утре ще изпепеля Адранската армия. Сигурен ли сте, милорд? Ами Адом, той ще пламне заедно с останалите. Адамат прекара нощта в прегръдките на съпругата си, а рано сутринта се отправи към речния бряг. Беше едва 7 часа, но вече се беше събрала рехава тълпа. По блясъка на слънцето, издигащо се на изток над изоставения небесен дворец, Адамат можеше да прецени, че предстои прекрасен ден. Над него почти нямаше облаци. Небето бе озарено в синьо и златно. Инспекторът откри място сред руините от стената на стария град, от което се откриваше гледка към река Адра, но преди да е направила извивката си към Адморието, седна на ръба, провеси крака и дояде местния пай, купен преди малко от улицата. Все още се измъчваше от загубата на Йосип. Може би Фая беше права, другите му деца имаха нужда от него. По някакъв начин трябваше да ги защити от новата заплаха. Надяваше се, че Йосип ще му прости. От север все още не се задаваха кораби. Може би Рикар беше пресилил нещата. Надали цял търговски флот можеше да прекуси Адра толкова бързо. И въпреки това той продължаваше да чака. Рикар така и не бе споменал приблизителното време, по което корабите на лорд Кларемон ще пристигнат а Адамат нямаше намерение да пропусне момента. Не разполагаше с нищо на ум, никакви грандиозни идеи, с които да хвърли прът в колелата на Кларемоновите планове. Можеше единствено да гледа. Нещо му подсказваше, че този ден ще се запечата в памета му за винаги. Към 11 часа тълпата се беше сгъстила до толкова, че по улицата вече не минаваха карети. Глъчка изпълваше въздуха, крясъците не затихваха. Никой нямаше същинска представа за случващото се. Единствените им сведения бяха дошли от статията, изготвена през нощта от Рикър. Вълнение определено имаше и полицейското присъствие, безответстващо. Не бяха рядка гледка и ветерани, облечени в увехтели адрански униформи и с 50 годишен мускет на рамо. Имаше и хора, довели семействата си. Те се разполагаха на излет край някогашната стена. Пекари предлагаха сладки и солени закуски сред тълпата. Адамат се снабди с четиво от едно вестникарче и се задълбочи в Рикаровата статия, публикувана на първа страница. Изпълнена с пато среч, която призоваваше народа да защити града си от нашествието на чуждоземните тирани и потисници. На тръба на вестника можеше да види две хлапета, които безгрижно се плискаха из скалните води на Адра, сякаш днес бе карнавален ден. Все така в очакване появата на корабите, той започна да разлиства вестника нататък. Непотвърдени слухове от Кес, че фелдмаршал Тамас бил жив. Пресни новини от Делив, че Адранска армия обсаждала един от градовете им, нелепо. Постепенното засилване на викове сред тълпата откъсна Адамат от вестника. На хоризонта се бяха появили кораби. Отначало приличаха на бели петънца, мудно пълзящи по протежение на реката, неумолимо приближаващи се с напредването на деня. Движиха се с безразсъдна скорост, особено за търговски съдове, навлезли в сладководна река. Движиха се по течението и с цяло разгърнати да улавят по пътния вятър платна. Беше два след обед, когато корабите най-сетне достигнаха Адопещ. Адамат никога не бе пътувал на борда на океански плавателен съд. За целия си живот бе посетил две-три големи пристанища. Повечето от знанията му по темата бяха почерпени от книги. Въпреки това, можа да определи, че челният кораб е от четвърти клас с 23 орадейни гнезда на всеки борт. Това бе и най-големият от флотата и плаваше под бяло-зеления раиран флаг с образа на Лавров венец в средата, емблемата на Бродано-Горландската търговска компания. Корабите свиха платна и продължиха да напредват по реката. Адамат можеше да различи притичващите по палубите моряци, а също и бродански пехотинци, които апатично се взираха в насъбралите се тълпи. Капаците на урадейните отвори бяха повдигнати. Ако Кларемон действително пристигаше като завоевател, неговите кораби можеха да сринат по-голямата част от града в движение, без дори да спускат хора на брега. Единственото движение на борда на корабите идваше от моряците войниците се задоволяваха да стоят неподвижно, докато моряците. Адамат се вгледа още по-внимателно. Какво всъщност правеха те? Той прокле беглите си познания по мореплаване. Те снемаха напречни гради, откачаха платна. Много скоро инспекторът осъзна, че смъкват мачтата. До този момент дори не бе подозирал, че подобно нещо е възможно. А всъщност изглеждаше напълно логично докато мостовете в северната част на града бяха подменени с нови, позволяващи преминаването на мачтови кораби, онези във вътрешността на града не бяха. Ако Кларемон искаше да изведе флотата си в Адморието, където щеше да бъде най-ефективна, трябваше да снеме всички мачти, да продължи по реката и да ги издигне отново, когато се озове в морето. Адамат отчаяно искаше да стори нещо. Макар и многобройно, цялото столично пълчище бе лишено от насока. Подобно на самия него, хората просто наблюдаваха как мачтите биват снемани. Но какво можеха да сторят? Корабите стояха на кот в реката, освен това разполагаха с тежко въоръжение. Нужна бе армията, за да ги спре. Смъкването на мачтите протичаше изненадващо бързо. Адамат се надигна от мястото си върху стената и закрачи, успоредно с корабите, които вече вдигаха котви и се отправяха надолу по реката. Той се изненада още повече, когато корабите отново спряха между мостовете, точно на половин миля от излъза в Адморието. Не пропусна да отбележи, че са спрели в близост до извисяващата се Крезимска катедрала. Адамат загърби стената и започна да си проправя път през тълпите, за да прекуси моста и да поеме към катедралата периодично поглеждаше към корабите, но там нищо не се променяше. Моряците все така се суетяха. И все така не се появяваха нито лодки, нито надничаха урадейни дола. Между катедралата и реката имаше амфитеатър, от който църковните диоцели се обръщаха към събраните. По времето, когато Адамат го достигна, амфитеатърът преливаше от хора, опитващи се да намерят по-добра гледка към корабите. Същинско доброволно заколение. Адамат прокле глупостта на въпросните зяпачи. Само седничък залп Кларемон можеше да покоси стотици от тях. Стори му се, че е зърнал познато лице и си запроправя път в тази посока към реката. Откри Рикар, но обиколен от помощниците си и профсъюзните ръководители. Фел не се отделяше от него. Рикар, какво става? Остро попита Адамат. Нямам представа, отвърна Рикар изглеждаше не по-малко объркан и предпазливо оглеждаше кораба. Хората ми са на линия, въоръжени до зъби с каквото можаха да намерят. Обаче ако Кларемон открие огън, нищичко не можем да сторим, за да му попречим. Способни сме единствено да не му позволим да слезе на брега. Кой би прибягнал до подобна глупост? Попита инспекторът. Вижте, каза един от ръководителите, спускат лодка. Адамат се извърна към кораба. По борда сновяха моряци и ненадейно една лодка се залюля, изнесена в страни и бавно безпусната в реката. Подирай се разгърна въжена стълба, по която започнаха да слизат хора. «Дайте ми далекоглед», – рече Адамат. Фел му подаде своя. Той се фокусира върху лодката и в продължение на няколко мига наблюдава мълчаливо. Половин дозина бродански войници. Гребци – не на мъже с цилиндри. Адамат се съсредоточи върху един от пътниците. Той е там, рече инспекторът. В лодката. За кого говориш? Кларемон? Ти пък откъде го познаваш? Виждал съм лицето му веднъж. Един малък портрет в склад на търговската компания. Беше по времето преди да се издигнал. Нека негодникът да заповяда, рече Рикар. Ще бъдем готови да го посрещнем. Кларемон изобщо не изглеждаше разтревожен. В момент той се смееше в отговор на нещо, казано от един от гръбците. Сетне, потупа войник по гърба. Имаше харизматично лице с високи скули, които контрастираха с окръглена от годините и ленивия живот с нага. В очите му блестеше радостно оживление. По нищо не приличаше на покойния си лакейлорд Ветас. Гребната лодка започна да се отделя от кораба. Лорд Кларемон стоеше на носа, досущ като главнокомандващ, който повежда на в чужда земя, което, освен ако Адамат не грешеше в догадките си, напълно съответстваше на случващото се в момента. Но къде бяха хората му? Защо слизаше на сушата на практика самичък, право в ръцете на тълпа, която гледа на него като на поробител? Лодката спря на известно разстояние от брега и хвърли котва. Лорд Кларемон се изправи, обърна се към амфитеатъра и разпери ръце. Граждани на Адопещ, поде той с усмивка на лице и изглас, отекващ нечовешки човешки силно над реката. Глава 41 От една стара църковна кула Тамас гледаше как на тълватион се изливат пелени дъжд. Утрото беше мрачно и мъгливо и Тамас не смяташе, че с напредване на деня щеше да се развидели особено. Той дори не можеше да различи склоновете на въгленда, макар да се издигаха на по-малко от миля от него. Идеален ден за незабелязано прокрадване до града. Отвратителни условия за битка. Барутът щеше да е мокър, земята, кална, а по край преоблечените кезианци, връждуващите страни нямаше да се различават една от друга. Улицата под него гъмжеше от кезиански войници, пренасещи припаси. Тамаз ги наблюдаваше с немалка тревога. Ако беше прав в предположението си, а се опасяваше, че в заключителния си акт Никслоу щеше да опожари града след себе си, да избие цивилните. Накратко, щеше да остави подире си такъв хаос, че никой да не си направи труда да изследва в детайли случилото се и да открие измамата. Позициите на Адранската планинска стража на Талватион се намираха на около 25 мили. По-рано днес Тамас бе чул глухия екот на уръдия от тази посока. Никслоус затягаше обсадата на границата. Тукашният дрански гарнизон не беше особено силен. Дори нямаше същинска крепост, както на южната планина, по-скоро укрепен пропускателен пункт. Нямаше да удържи дълго срещу две бригади кезианци. Тамас бе изпратил в Лора при собствените си две бригади преди часове. Сега установяваше, че тя му липсва. Нямаше кой да му пази гърба. Деливанските партизани му нямаха доверие, затова той прекарваше по-голямата част от времето си, като наблюдаваше кезианските войници, опитваше се да долови някакъв модел и изчакваше Никслоус да премине в действие. При това фелдмаршалът неизменно държеше улиците потоко, в случай, че Гаврил се окажеше сред пленниците, които кезианците принуждаваха да работят. Тамаз долови някакъв шум в параклиса под себе си вратата изкърца и отново се затвори. Миг по-късно някой се заискачва по каменните стълби. Тамаз доближи пръсти до дръжката на пистолета си, размисли и посегна за барутен фишек. Отвори го внимателно, защипа с два пръста и посипа прашеца върху езика си. Само колкото да поддържа транса. Да прогони умората и изостри погледа. Не толкова, че да го застраши барутна слепота. Поне така се надяваше. Хайлона се изкачи по стъпалата на камбанарията и след миг пристъпи до мястото, където беше застанал Тамас, край огромната бронзова камбана. Той докосна шапката си в поздрав. Привет, Хали! Тамас! Няколко минути и двамата мълчаха. Тамас хвърли един-два скришни погледа към нея. Не беше прав в нощната си преценка. Хайлона все още притежаваше царственото си излъчване. Все така държеше главата си изправена и ръцете и все така стояха по начин, който показваше, че би се чувствала еднакво удобно както в коприне на рокля, струваща колкото годишна войнишка заплата, така и в най-проста вълнена дреха, каквато носеше в момента. Изминалите години не бяха и се отразили зле. Те просто бяха оставили белега си. Като при всички им, размишляваше Тамас. Като при самия него, Хайлона, Гаврил, Хайлона бе ръководила Алватион почти три десетилетия. 20 години редом до първия си съпруг, сетне още 10 сама. Подобна отговорност нямаше как да не състари една жена. Ти така и не се върна, неочаквано рече тя. Хали, тя не го доислуша. В действителност не съм и очаквала. И не те виня. Или поне не много. Сега разбирам какви са били целите ти, какво те е тласкало през последните 15 години. Не мога да кажа, че ги поддържам, но поне ги разбирам. Тамас бе имал десетки любовници в годините подир смъртта на Ерика. Съжаляваше само за една от тях. Ти ми причини много болка, след като си замина, говореше Хайлона. По това време още вярвах, че може и да се върнеш при мен. Ти дойде, стоя няколко месеца, сет не изчезна. И все пак. Искам да знаеш нещо. Искам да знаеш, че в тези кратки седмици ме накара да се чувствам невероятно. Накара ме да се почувствам способна да се изправя срещу целия свят. За целия ми живот само двама мъже са ме карали да изпитвам подобно нещо. Ти и първият ми съпруг, но вторият ти съпруг. Хайлона се засмя горчиво. С крайчеца на окото си Тамас видя, че лицето й е пламнало. Тя тък му повдигаше нос на кърпа към устните си. Съпругът ми е страхливец. Проклятие, дори не мога да изрека името му. Тя въздъхна и се облегна на една от колоните. Почитам го. Той е един от най-добрите търговци в южната част на Делив, но е един от най-големите страхливци в същата тази област. Не го обичам. Тама се взираше в пороя и размишляваше над неизреченото. Хайлона не обичаше съпруга си, но обичаше него. Той прочисти гърло. Съжалявам, Хали. Наистина, наистина съжалявам. Съжаляваш, повтори тя и се засмя, макар да прозвуча като ридание. Тамаш чувстваше как сърцето му се къса. Жената, която стоеше до него, бе могъщо създание. Сред жените кандидатки, стремящи се да спечелят ръката му, преди светът да открие, що за озлобен вдовец е в действителност, Хайлона не отстъпваше по нищо на Лейди Винцеслав. Тя приглади дрехата си и видимо се овладя. Срещнах се с предводителя на кезианската армия, когато нашествениците се появиха за първи път, рече тя. Тонът извучеше съвсем различно, изцяло делово. Завариха ни неподготвени, защото се представяха за адранци. Първата нощ генералът събра всички благородници в дума на губернатора. Каза ни, че сме пленници и нямаме право да напускаме града. Той говореше адрански без какъвто и да било акцент. И деливанският му беше чист, без никакви кезиански примеси. В началото бях сигурна, че това наистина са адранци. Впоследствие започнах да се замислям. Аз те познавах. От писмата на Сабон знаех, че винаги се допитваш до него. Никой от двама ви не би нападнал Делив. В началото смятах, че някой от твоите генерали се е побъркал и е решил да ти измени. Въпросният генерал действително изглеждаше лабилен. Опасно, нестабилен, непредсказуем. Видя ли ръцете му? Тихо я е прекъсна Тамас. Хайлона се намръщи. Не! Той винаги ги държеше под шинела си. Струваше ми се интересна привичка, но не се бях замисляла по-рано. Защото няма ръце, каза Тамас. Няма ръце, смая се Хайлона. Мисля че щях да съм чула за безрък кезиански генерал. Това е скорошно обстоятелство, рече фелдмаршалът. Освен това, той не е генерал, а привилегирован. Как така е привилегирован, след като няма? О, разбирам. За момент тя се взря мълчаливо в него. Твое дело, нали? Последва ново мълчание. Наистина ли омразата ти към привилегированите е толкова силна? Омразата ми към него е толкова силна. Тамас се постара да запази гласа си безстрастен. Не му се отдаде. Херцог Никслоус е човекът, който залови и обезглави Ерика и ми изпрати. Изпрати ми нейната. Почувства как ръката й докосва рамото му. Той стисна очи. Въпреки това, сълзите напираха. Никога нямаше да си прости, че не бе успял да я спаси. Тамас, той се опомни. Родителите ви наистина ли са се отрекли от Сабон? Тя отдръпна ръка от рамото му и отново се облегна на колоната. Вдели в барутните магове не са извън закона, но и не се ползват с държавната подкрепа, както е Фадро. Родителите ни искаха той да постъпи в армията. Но ако го стореше, дарбата му щеше да остане неизползвана. Сякаш изобщо не съществува когато ти се появи и го покани да се присъедини към теб и първата баротна кабала в света, Сабон не беше на себе си от възторг. Никога не го бях виждала толкова щастлив. Родителите ни не го разбираха. Той никога не ми е казвал това. Не би ти казал, речеха Илона. Тя се усмихна и Тамас си припомни красотата й. Ти си неговият най-добър приятел. Той също беше моят най-добър приятел. Усмивката изчезна. Беше, той е мъртъв, хали. Тя направи крачка назад. И още една. Моля. Не, не и Сабон. Застреля го кезиански пазител. Един от хората на Херцог Никслоус. И ти, ти си го оставил да умре. Не съм. Беше засада. Аз. Мекотата, сияла до преди мигове в очите й, изчезна нямаше и следа от доскорошната обич или каквито и да било други чувства. Тя дишеше тежко, вкопчена в дрехата си, с изпълнени с ужас очи. Хайлона се извърна и побягна надолу по стълбището. Хали! Тамас чу как вратата на параклиса се затръшва. Облегна се на камбаната. Почувства как тя леко се разклаща под тежестта му, без да издаде звук. Той поклати глава и втренчи невиждащ поглед в дъжда. Нима след себе си оставяше единствено страдание и смърт. Тага, вдовици и опечелени семейства. Сви ръцете си в песници. Как смееше тя да го вини? Сабон беше най-добрият му приятел, най-довереният му човек за изминалите 15 години. Не. Тя имаше основание да го вини. Тамас наистина бе предшественик на смърта. Никой не биваше да му поверява живота си. Измина, може би, час преди вратата под него да се отвори отново. От кулата долетяха бавни, отмерени стъпки. Тамас се навъси объркано в опит да отгатне посетителя, но миг по-късно долови познатия мирис на цигарен дим. Сър, поздрави Олем, докато се присъединяваше към него. Шинелът и ниско нахлупената фуражка бяха подгизнали от дъжда. Под връхната дреха носеше обичайната си ядранска униформа с полковническите звездички, съответстващи на новия му чин. Тамас го бе повишил едва с нощи, а му се струваше, че е изминала цяла вечност. Нали ги беше свършил? Рече Тамас и посочи с поглед захапаната от телохранителя цигара. Олем я извади от устата си, погледна я сякаш я виждаше за първи път и издуха дима през носа, преди да я върне обратно на мястото й. Отбих се в една тютюнджийница на път за насам виждам, че все още умееш да преценяваш важните неща. Разбира се, не изглеждате добре. Сър, там аз се загледа към града. Понякога се чувствам като чума. Подобно нещо, отвърна Олен подирмик размисъл, би могло да се каже с известно основание. Много ми помагаш. Старая се, сър. Какво всъщност правиш тук? Казах на Влора да даде знак, не да те изпраща тук. И как, безната да те глътне, си успял да прекусиш реката посред бял ден? Престорих се, че съм кезиански полковник, който се преструва на адранец, обясни Олем. Оказа се плашещо лесно. И никой не поиска да му се легитимираш. В този порой махна с ръка Олем. Не познавате наборните войници, сър. Никой не се интересува от документи в подобно време. Това е небрежност. В този случай е късмет. Освен това нося вести. Тамас на остри слух. Какви вести? Деливански части се намират на около ден и половина път от града. Приближават от запад. Разознавачите ни ги забелязаха само преди часове. Какви части по-точно? Най-малко няколко бригади. Тамас изруга. Това не е ли добре за нас, сър? Може и да. Във всеки случай, трябва да нападнем скоро. Няма да бъдем готови, сър. Ще трябва да сме. Трябва да намерим начин да предупредим деливанците, че нещата не са такива, каквито изглеждат. В противен случай, техните бригади ще връхлетят върху нас, решавайки, че ние сме завзелите града Адранци. Да вървим, подкани Тамас, докато се отправяше към стълбището. И не сваляй ръка от пистолета. Възможно е да започвам битка, която не мога да спечеля. Влора изчакваше в подножието на стълбището. Барутните магове, попита Тамас, изчакват в една изоставена фабрика на четвърт миля от нас. Тамас си направи знак да го последва. Огледа улицата, преди да се отправи към Мелничарския квартал. Земята бе кална заради дъжда, над тротуарите лениво се носеха отпадъци. Тримата минаха по няколко пресечки за да избегнат кезианските патрули и влязоха в един от обширните складове. Двама деливански бунтовници охраняваха вратата. Те пропуснаха Тамас, а Влора и Олем изгледаха подозрително. Тамас се качи на втория етаж. Демасолин преглеждаше доклад под погледите на неколцина от помощниците и съгледвачите си. Той повдигна очи при появата на Тамас, но не го приветства. Фелдмаршалът мислено преброи присъстващите. Шестима, ако се стигнаше до сблъсък. Той свали ръкавиците си и демонстративно ги хвърли на масата. «Защо не ми каза за войската?» Остро попита Тамас. Демасолин отново вдигна поглед. «Каква войска?» «Не ми се прави на ударен. Целият град гъмжи от шпионите ти. Зная, че хора влизат и излизат от него. На един ден път от нас има Деливанска армия. Не ти беше необходимо да знаеш». Демасолин възобнови четенето си. Тамас опря длани на масата и се приведе до сами лицето му. Искаш ли да опитаме отново? Мислиш ли, че и този път ще се подхлъзна? Ти излагаш на опасност всичките ми хора. Фелдмаршалът чу скърцане на дъски зад себе си. Подчинените на Демасолин се раздвижваха неспокойно. Ако се стигнаше до битка, Тамас можеше да разчита на Олем и Влора да се погрижат за тях. Демасолин остави доклада върху масата, с гърба нагоре и се облегна на стола си. Пръстите му бавно се придвижиха към дръжката на сабята. Ако кезианците знаят, продължи там аз, а това несъмнено е така, те ще опожарят града тази нощ и до сутринта ще са си заминали. Нищо няма да успеят да опожарят в подобно време. Никслоус ще намери начин. Така всички вие ще погинете, а моите хора ще поемат вината, защото малцината оцелели ще кажат, че градът е бил опустошен от адранци. Всички губим, ако твоят владетел нападне армията ми. Нима си склонен да рискуваш живота на всички местни жители и деливанските войници, само защото ме смяташ за Касапин. Пръстите на Демасолин застинаха. Ще трябва да действаме тази вечер. Веднага, щом се смрачи, каза благородникът. Открихте ли къде са преместили затворниците? Да, Тамас си прехапа езика. От колко ли време Демасолин бе крил и тази информация от него? Ще можете ли да им отвлечете вниманието? Попита Тамас. Не, рече Демасолин. Ти искаш да освободиш само един човек. От нашите са пленени десетки, сред които е и брат ми. Ние ще се заемем с освобождаването им, а за отвличането на вниманието ще се погрижиш ти. Къде ги държат сега? Не ти е необходимо да знаеш. Натамас му идеше да се пресегне през масата и да удуши Демасолин. И все пак се сдържа, защото не искаше да предизвиква подобен сблъсък. Не гореше от желание отново да пресилва крака си. Най-напред трябваше да извие нечи и други вратове. Демасолин извади карта на града и я разтла върху масата. Главните казармени помещения са разположени тук. Вътре са настанени около 200 души. Доближиш ли се достатъчно, за да вдигнеш запасите им от барут във въздуха. Всички войници в радиус от половин миля ще се стекат натам. Тамас извъртя картата към себе си, така че южният край да сочи към него. Погледна мащаба, сетне разпери пръсти и изчисли. Не, каза той. Вече сте опитвали подобно нещо. С нощната ви неуспешна атака. Някой издава сведения на кезианците. Те ще очакват нападенията ни над новия затвор и казармите. Какво друго можем да направим? Рече Демасулин. Нямам представа кой е проклетият предател. Искаш диверсия, ще ти я осигуря. Онзи генерал Савелкин, за когото споменахте. Той е отседнал в имението на губернатора, нали? Демасулин потвърди колебливо. Все още ли е там? Допреди час, със сигурност. Кажи на шпионите си, че фелдмаршал Тамас ще убие Савелкин. И това по какъв начин ще ни помогне? Защото въпросният Савелкин е херцог Никслус, на когото аз отсякох проклетите ръце. Ако научи, че съм в града, ще забрави за всичко друго. И тогава ти ще се озовеш в капан. Демасолин повдигна ръка. Не ме разбирай погрешно. Светът само би спечелил от смъртта ти. Но ако той те убие веднага, с теб може да погине и целият ни град. Тамас прокарваше пръсти над картата, запечатвайки разположението на улиците в памета си. Двукратно съм попадал в заложените от него клопки. Нямам намерение да го допускам трети път. Искам обаче да ми направиш една услуга. Съобщи на хората си към шест. Би ли ми казал за начина по който възнамеряваш да избегнеш капана му? Попита благородникът там се разсеяно потропа по засланата маса. Не ти е необходимо да знаеш това. Запомни, 6 часа. Ще убия негодника веднъж за винаги. Глава 42. Продължиха да го бият през цялата нощ. Обсипваха го удари с юмруци и палки. Таниел периодично припадаше, като за щастие, периодите на несвяст бяха по-продължителни. Почувства нощния хлад, когато те най-сетне го изведоха през кървавата пелена успя да различи, че слънцето едва докосва върховете на източните склонове. Зазоряваше се. Капоел може би вече не беше между живите. Ботушите на Таниел стържеха в земята, докато гвардейците го влачеха по диреси и лагера. Стотици от къслечни гласове достигаха до него сред звуците на подготвяща се закуска. Интересно дали някой от околните войници знаеше, и ако да, дали изобщо го беше грижа, кой е пленникът. Похитителите му безцеремонно го захвърлиха на земята. Той остана да лежи по лице, стенейки в прахта. Тялото му бе станало безчувствено, съкрушено от болка, шокирано от побоя на гвардейците. След около ден болката щеше да го връхлети. Ако оцелеше толкова дълго, Таниел прокара език по задната част на зъбите си и се удиви на тяхната издръжливост. И за това ли трябваше да благодари на магията на Капуел? На нейната намеса ли се дължеше здравината на костите му? Усещаше ребрата си щупени, но не мислеше, че му е останала сила да провери. Или той отвори очи. Навсякъде около него сновяха войници. Цял океан от крайници. Раз, два, тегли. Раз, два, тегли. Този вик се повтаряше отново и отново. Какво ли правеха? Провлачи ръка по земята, докато дланта не изникна пред очите му. Раздвижи пръст, сетне друг. Все още можеше да ги движи. Поне това беше нещо, нали? Ами онези ранички върху кокълчетата му, те на какво се дължаха? Да, разбира се, следи от зъбите на Крезимир. Нечи и силни ръце го изправиха. Таниел се улюля и едва не падна. Някой повдигна ръцете му. В тях болезнено се вряза връв стегнете хубаво, заръча глас. Доста ще си повиси там. Щял да виси? Къде? Ръцете на Таниел бяха повдигнати над главата му. Почувства как нещо опъва въжето между китките му. Войниците се отдръпнаха. Коленете му се подгънаха, но той не падна. Раз, два, тегли. Цялото му тяло се разтърси, краката му започнаха да се издигат над земята. Раз, два, тегли. В пристъп на паника той започна да се мята, но около него имаше единствено празнота. Таниел погледна нагоре. Той висеше от кука, прикрепена към огромен стълб, който войниците изправяха с помощта на въжета. Десетки мъже напрягаха сили, за да го издигнат перпендикулярно на земята. Образът на Жулин, прикована на стълб на кезианския лагер, с лишени от китки ръце, изникна пред очите му. Таниел повърна по предната част на тялото си. Раз, два, тегли. Отне им известно време, за да изправят стълба до крайната му позиция. Най-накрая гърбът на Таниел се опря в дървото. Стъпалата му напразно подириха някаква опора. Стволът оставаше напълно гладък. Бяха го вързали с лице към Адранския лагер. Под лъчите на утрото можеше да различи войниците, които се трупаха по покрайнините на стана, сочеха и оживено разговаряха помежду си. Неколци на офицери бяха насочили далекогледите си към него. Таниел затвори очи, неспособен да понесе мисълта за погледите им. Хората, които се бе надявал да поведе към победата, сега щяха да го видят в подобно положение. Трябваше да ги предупреди. Какво бе казал Крезимир с нощи? Смяташе да изпепели цялата дранска армия, включително и Михали. До него достигна някакъв хрипкав звук. Гърлен, слаб, но и със собствен ритъм. Той бавно осъзна, че някой се смее. Двострелни, каза гласът. Таниел извърна глава. От лявата му страна, на няма и хвърляй разстояние, се издигаше друг великански стълб. Явно кезианските войници го бяха преместили през нощта. Навърха му, издигнала чукани над главата си, все още се поклащаше Жулин. Не очаквах, че ще те видя тук, двустрелни, продължи тя. Таниел отмести поглед от предеята. Не ти харесва гласът ми. Не са ми давали вода вече втори месец. Жената замълча за момент, за да прочисти гърло. Последва нов хрипка в смях. Това е проблемът на безсмъртието. Тя се изкашля и отново се засмя. Таниел затвори очи с надеждата, че тя ще престане да говори. Изглеждаш добре, двустрелни, рече Жулин. Говоря сериозно. Погледни мен. Крезимир ме изтезава в продължение на седмици, преди да ме окачи тук. Интересно ми е защо не е поступил по същия начин и с теб. Не се притеснявай. След две седмици ще ти е минало като на куче. Аз обаче. Никога няма да се възстановя. Крезимир се погрижи за това. В последно време не съм зървала огледало но ти можеш да ми кажеш, онзи очарователен белег върху лицето ми още ли личи? Дали дългият престой на върха на стълба, лишена от възможността да умре, не бе отнел разсъдъка и ръцете на Таниел вече започваха да го болят от тежеста му. И това те първа щеше да се влушава. Най-сетне той се извърна да я погледне. Изглеждаше отвратително. От косата й не бе останало почти нищо. Кожата й, някога гладка и здрава, стоеше напукана и съсухрена. Особено пострадало беше лицето й, с отряза нос, повечето от зъбите й липсваха. Въпреки това, тя се усмихваше широко на Таниел. Очевидно знаеше какво му минава през ума, в очите й личеше лудост. Обаятелна, както винаги, рече Таниел. Той погледна към ръцете си, стегнати за китките високо над главата му. Болката се усилваше. Опита да повдигне нозе, но след няколко мига се отказа с тон, изразяващ от части болка, от части гняв. Болката не отминава, осведоми го Жулин. Даже месеци по-късно, даже след като вече не си чувстваш ръцете, просто се премества в раменете. Установих, тя наклони бавно глава в страни, при което ли и за момент се изкриви в агония, че редуването на ръката, която поема тежеста ти, помага. Таниел затвори очи. Щеше ли да оцелее толкова дълго? Щеше ли да е още жив месеци по-късно? Месеци, през които щеше да наблюдава как отечеството му погива, без да е способен да направи каквото и да било, видя как от Адранския лагер се отдалечава конник с развято бяло знаме. Може би идваше да преговаря за примирие. Или пък предателят Хиланска най-сетне бе убедил щаба да се предадат. Таниел започна да се мята по-ожесточено. Трябваше да се освободи от въжето. Тамас намери Хайлона в подземието на мелницата, някога служило за зърно хранилище. Единственото помещение, където човек можеше да се усамоти. Беше пропито с миризмата на пшеница, а за Тамасовите ноздри спрах. Той почука на рамката на открехнатата врата и Хайлона повдигна очи. Рупър, икономът, седеше недалеч от прага. Той се надигна при вида на Тамас. Ти уби малкия ми брат, каза Хайлона. Това вече не беше честно. Тамас не носеше вина. Още от самото начало Сабон познаваше рисковете, които носеше Тамасовото предложение. Но освен това, Тамас знаеше, че беше почти невъзможно да убеди Хайлона в това. Нужна ми е помощта ти. Върви да се проданиш. Махай се от очите ми. Хайлона. Тамас пристъпи напред. Рупър го пресрещна и му препречи пътя, засланяйки господарката си. Тамас присви очи срещу него. Хайлона трябва да намеря начин да се промъкна в дома на губернатора. Възнамерявам да убия човека, убил съпругата ми и твоя брат. Рупър не спря да напредва, докато гърдите му не се допряха до тези на Тамас. Дамата ви помоли да си вървите, сър. Хайлона повдигна ръка. Всичко е наред, Рупър. Тя попи очите си с носна кърпичка. Другата й ръка оставаше повдигната във въздуха, в подканящ изчакване жест. След няколко мига и отпусна. Покажи на Тамас тайния проход на имението. Сигурна ли сте, госпожо? Да, Тамас се отдръпна от иконома. Благодаря ти, Хали. Убий негодника, Тамас, рече Хайлона. Накарай го да страда. Тя пое треперлив дъх. След това не искам да те виждам никога повече. Разбирам. Тамас напусна мелницата. Влора го чакаше вън, на дъжда. Носеше три върха шапка и шинел. Тя наклони шапката към Тамас, при което от ръба се стекоха струйки вода. Подпираше се на пушка и под незакопчания шинел се забелязваха адранската й униформа и дръжката на пистолет. Олен при войската ли се върна? Влора кимна. Къде са другите? Чакат! Тамас кимна. Няколко минути по-късно и Рупър излезе на улицата и тримата потеглиха. В периферията на мелничарския квартал, насядали по външните маси на иначе изоставено кафене, изчакваха тамасовите барутни магове. Бедовел със себе си само най-добрите. Онези, обучавани от Сабон през лятото в столицата, все още се намираха в града. Те не притежаваха нито опита, нито уменията, необходими за подобна мисия. Барутните кабалисти бяха облечени по същия начин като Влора, с шинели и три върхи шапки, въоръжени до зъби, от пистолети до саби и кинжали. И цялото количество барут, което човек можеше да носи. Тамас откри, че се усмихва. Осми на мъже и жени, всеки от които талантлив барутен мак. С подобни хора край себе си той не се нуждаеше от войска. Огледа набързо улиците, за да се увери, че наблизо няма кезиански патрули, сет не се обърна към маговете си. Ще отвлечем вниманието, за да могат местните да освободят съгражданите си, пленени от кезианците, поде Фелдмаршалът. Сред тези затворници е и Гаврил. Искам и се да участвам в спасяването му лично, но имаме по-важна задача. А тя е да смажем главата на позорните окупатори. Ще нанесем завършващ удар. Всички знаете за отношенията ми с Херцог Никслоус. За това не е нужно да изтъквам, че пристъпвам към това дело с известна. Наслада. Неколцина от маговете се изкикотиха. Но, както казах, нашата цел е да отвлечем вниманието на врага. Имам намерение да привлека колкото се може повече войници. Няма съмнение, че сред тях ще има и пазители. Може би дори десетки. Дори и предвид нашите умения – предимството ще бъде на страната на противника. За мен тази мисия е мъст. Но няма да очаквам от вас да се жертвате в името на моето отмъщение. Един от маговете му, момиче на годините на Влора, което се казваше Леони, попита. Нима очаквате да умрете тук, сър. Никога не очаквам да умра в битка. Подобни очаквания имат навика да се сбъдват. Но има моменти, а този определено е такъв – в които вероятността да изгубя е много по-голяма. Това е засукан начин да каже, че очаква да умре, обади се в лора. Тамас я стрелна с поглед. Сър, повдигна ръка Андрия. Да, аз се присъединих, за да убивам кизианци. За последните два месеца добавих 57 резки върху приклада на пушката си. Исках до края на кампанията да съм ги закръглил на 100. Там ще има ли 43 макезианци? Напълно е вероятно. Много добре, сър. Бройте ме. Останалите също ще дойдем, тихо каза Влора. Благодаря ви. Аз не го правя заради вас, сър, рече Андрия. Правя го, за да убивам кезианци. И въпреки това оценявам жеста. Рупър, ще бъдеш ли така добър? Те последваха иконома, като спираха само да изчакат караулите укрит в сенките, Тамас имаше възможност да ги огледа. Патрулиращите крачеха припряно, с видимо изострено внимание. Тамас познаваше това напрежение. Същият поглед бе съзирал в очите на другарите си в гурла, да обхождаш враждебно настроен град в последния ден преди заминаването. Тогава човек очаква и се опасява от всичко. Домът на губернатора се намираше в същия квартал, като имението на Хайлона. Та масовата групичка притичваше между дворните стени, докато не достигна един малък парк в страни от булеварда. Рупър ги поведе към бараката на градинаря, скрита дълбоко сред дърветата. Групата им едва се побираше в тясната постройка. Рупър отмести маса, повдигна прашасалия килим и го захвърли в страни. На пода изникна капак. След като запали фенер, икономът ги въведе в подземието. Той имаше голи, Пръстени стени, поддържани единствено от глинестата почва. На пръв поглед, по нищо не се отличаваше от обикновено мазе. Около 4 крачки широко и десетина дълго, преградено на две. Едва когато пристъпеше в по-малката стайчка, човек можеше да открие отвора на тунел, чийто ъгъл по-рано го бе скривал от погледа. Тамас отброи близо 400 крачки, сред влага и нетърпелива да се пренесе върху шинела мукал. Преди да достигнат каменно стълбище, на върха на което ги очакваше друго подземие, по-просторно. Тукашните стени вече бяха каменни. Край една от тях имаше прашен гардероб, двоен креват и празна мускетна стойка. В отсрещния край на подземието се извиваше стълбище. Това подземие и тунелът, който прекусихме току-що, заговори Рупър. Първите му думи, откакто се бе присъединил към тях. Са били изработени много отдавна, още по времето, когато безредиците са били нещо обичайно в тези части на делив. Икономът посочи към стената. Това стълбище ще ви отведе до втория етаж на имението. Тайната врата е замаскирана като секция от библиотека в кабинета на губернатора. Сега се връщам при господарката си. Тамас голови за рамото, преди Рупър да е успял да поеме обратно. Кажи на Хали, че предай че наистина съжалявам, задето не се върнах. Рупър се отскубна от ръката му и пое обратно по тунела, като отнесе фенера със себе си. Тамас и маговете му останаха обгърнати в мрак. Фелдмаршалът посипа няколко прашинки барот върху езика си, което му позволи да различава очертанията на предметите дори и сред пълната тъмнина. Заискачва се бавно по стълбището, колкото можеше по-тихо. То проскърцваше под стъпките му, кованото желязо стържеше под тежеста му. На върха на стълбището имаше светлина. Тя идваше от две дубки, разположени почти цяла педя под брадичката на Тамас. Фелдмаршалът долепи лице до стената и надникна през пионките. Успя да види съвсем малко. Двукрила врата в отсрещния край на стаята. Свешник. Горната част на диван. Той отвори третото си око. В света отвъд личаха пъстри петънца. Достатъчно ярки запазители, но блясъкът им изглеждаше мътен. Не се намираха в кабинета. Привилегировани не се виждаха. Тамас внимателно бутна вратата. Тя се придвижи тихо напред. Сетне се плъзна в страни с съвсем символична помощ от негова страна. Тамас пристъпи в кабинета. Просторно помещение, с десетки позлатени свещници, отрупани с книги полици две великолепни камини и панорамен прозорец, който гледаше към градината в предната част на имението. Кабинетът беше празен. Тамас въздъхна облегчено и тихо повика отличниците си. Те изпълниха стаята и изрядният червен килим бързо се покри скални стъпки. Съзнаци фелдмаршалът ги изпрати да заемат позиции край вратите и прозорците. Хората му незабавно се заеха да проверяват съседните стаи и коридора отвън. Влора се присъедини към застаналия до прозореца Тамас няколко минути по-късно. Околните кабинети са празни, сър, рече тя. Двама пазители стоят на пост долу, край входната врата на дома. Андрия чул войници да разговарят в слугинските помещения на първия етаж. Добра работа! Сега какво? Ще чакаме. Сигурен ли сте, че Никслус ще се върне, сър? Имам такова очакване. Андрия се върна точно в този момент. Сър, в спалнята има багаж. Тамас погледна джобния си часовник. Шест часа тък му минаваше. Остава да съм разчел времето правилно. Той се загледа през прозореца. В двора имаше около десетина войници. Те стояха мирно, с лице към градинската порта, нарамили мускети. В един от глите на градината Тамас зърна и пазител, почти незабележим от тази му позиция. На всеки няколко минути фелдмаршалът поглеждаше часовника си. Дали Никслоус щеше да се върне? Дали вестите за Тамасовата поява и намерения вече бяха достигнали до него? Може би Тамас бе предвидил реакцията му погрешно. Може би Никслоус щеше да предпочете да избяга, вместо да се опита да го залови. Отново насочи вниманието си към градината, тъй като през главната порта влязоха на колци на конници. Следваше ги по златена карета с дантелени завеси, която спря точно пред входа на дома. Фелдмаршалът се намираше толкова близо до нея, че можеше да хвърли камък от прозореца и да оцели тавана й. Вратата на каретата се отвори и от копето изникна деливанка. Изглеждаше на около 16. Носеше скъпа рокля, подчертаваща пишната и град сред прилив на разочарование Тамас гледаше как тя стъпва върху чекалената алея и се оглежда царствено. Това не беше Никслоус. Тамас се дръпна от прозореца. Сър! Влора му направи знак да се върне. Още някой слизаше от каретата. Въпросният видимо се затрудняваше, опрял ръце в рамката на купето. Мъж, който носеше бели магиоснически ръкавици. От къщата пристъпи пазител, Улови го за ръката и му помогна да слезе. Пътникът носеше три върха шапка, отчасти скриваща лицето. Тамас мислено запотканя привилегирования да извърне леко глава, за да може да зърне ли към му. Привилегированият се спря край един от войниците и размени няколко думи с него. Говореха прекалено тихо, за да може Тамас да ги чуе. Във всеки случай войникът кимна рязко и се обърна към другарите си. Заминаваме след два часа. Гръмко обяви той. Всеки, който до вечерта не е готов за тръгване, ще бъде застрелян. Тамас все така не откъсваше поглед от привилегирования с шапката. Това трябваше да е Никслус. Но лицето му все така си оставаше скрито. В момента той галевно разговаряше с младата дама край себе си. Двамата тък му се изкачваха по стълбите пред входа на дома, когато в градината влетя вестоносец. Пратеникът спря коня си сред облак прах скочи от гърба му и се затича към привилегирования. Пулсът на Тамас се очисти. Вестоносецът отдаде чест и докладва задъхано. Привилегированият го изблъска с лакът и се извърна към имението. Тамас чу как вратата на долния етаж се отваря с трясък. Гласът на привилегирования изпълни сградата. «Съберете всички!» – изкрещя той. «Всичките ми пазители да дойдат при мен до 20 минути тук да има 500 войници. Размърдайте се. Заминаваме до час. Но, сър, осмели се да протестира нечий глас градът. Хич не ме е грижа за града. Не ме е грижа дори дали в да подкрепи Адро. Той е тук, глупако. Душа ле! Никслоус, прошепна Тамас. Фелдмаршалът гледаше как войниците ти чешком се отдалечават от имението, за да предадат нарежданията. Е, Демасулин, промълви Тамас, ще си получиш желаната диверсия. Припрени стъпки по стълбището в фоето придружаваха истеричните искания на Никслоус. Той идва, просъска Андрия от поста си край вратата. Тук ли ще го посрещнем? Попита Влора. Пред очите на Тамас бяха изникнали телата на деливанските политици, обесени на покрива на местната катедрала. Насреща му се взираше празният поглед на Сабон, проснат върху чекалената алея на Шерлемунд. Всички онези войници, които Тамас бе изгубил в опитите си да залови Никслаус, виждаше пред себе си и главата на Ерика. Застинало в ужас лице, спластени от кръв златни коси, чисто прерязана шия. И край нея, усмивката на Никслаус, който му връчваше главата. Тамас изсипа цял барутен фишек в устата си. Тялото му пламна от внезапния прилив на сили. Влора трябваше да е забелязала нещо по лицето му, защото изруга тихо. Андрия, отдръпни се, настойчиво прошепна тя. Тамас изхвърча през двукрилата врата на кабинета и стеглил пистолет в движение. Никслоус, изрева той. Глава 43. Граждани на Адопещ, прогърмя гласът на лорд Кларемон. От усиления звук и шока коленете на Адамато мекнаха за момент. Мамка му просъска инспекторът, довел е и привилегировани със себе си. Това бе единственият начин гласът му да наделее на трева на подобна тълпа. Приятели, продължи лорд Кларемон, братя и сестри, са народници. Нося ви приветствия от най-далечните краища на света. Дойдох тук днес, за да се срещна с вас, съотечественици, и смирено да сведа чело пред вас, като предложи кандидатурата си за министър-председател на нашата прекрасна страна. Едновременно с тези си думи Кларемон действително се отпусна на едно коляно и почтително сведе глава. След малко се изправи и протегне ръце, сякаш се опитваше да обгърне в обятията си всички онези: мъже, жени и деца, струпали се по бреговете на реката. Това е една велика нация. Ние сме благословени с толкова много. Разполагаме с профсъюзите армията, крилете на Адом, банките и планинската стража. С нашата индустрия, която няма равна в целия модерен свят. И най-могъщите герои, на които една държава може да се надява. Хора като Таниел, двустрелни и покойния фелдмаршал Тамас. Лорд Кларемон въздъхна и сведе глава с вида на човек, връхлетян от внезапна покруса. Фелдмаршал Тамас загина във ваше име, приятели. Заради мен заради всички ни, за да не гнием под кезианска тирания. И ние не бива да допускаме неговата визия да си отиде заедно с него. Тълпите бяха напълно притихнали. Адамат чу как някой изтървава монета и мислено се наруга, защото се улови, че е започнал да следи речта на Кларемон с затаен дъх. Сега страната се нуждае от надежда. Затова съм довел със себе си 9000 от най-добрите войници на Бродания с които да подкрепя Адранската армия в отпора и срещу кезиански агресор. Той отметна ръка към върволицата търговски съдове, проточила се по реката. Донесъл съм със себе си уръдия, пушки и припаси, крана и пари, съкровища от четирите краища на света. И всичко това ще влее свежи сили във войната срещу Кес. Правя всичко това, без да очаквам благодарност или отплата, без да скъперничен нито с богатствата, нито с усилията си. Моля ви единствено да ме счетете за достоен кандидат в задаващите си избори. Адамат забеляза, че биват спускани още лодки. Тези бяха изпълнени с бродански войници и още при спускането си на вода загребаха към сушата. Лодката на Кларемон бе вдигнала котва и бавно се приближаваше към амфитеатъра. Са народници, продължи Кларемон сред все още царящата тишина. Тази страна се нуждае от промяна. Тя е страна на прогресивната мисъл. Хранилище на интелектуален и индустриален напредък. В качеството си на министър, аз ще продължа да подкрепям тази промяна, за да ни въведа в задаващия се век. Ще забравим старото. Суеверията. Глупостта. Богове. Какво са сторили те за вас? Той поклати глава. Нищо. Онези слухове за завърналите се крезимир и адом. Да, истина са. Ала знайте следното, ние няма да ги търпим. За тях няма място в нашия свят и аз възнамерявам да им покажа това. Ние може да сме смъртни, но освен това сме пламенни и горди. Дори боговете ще треперят пред могъществото на Адро. Той започва от днес, приятели, нашият нов свят. Последната дума бе почти шепот, ала сърцето на Адамат биеше лудешки в гърдите му. Нещо ставаше. Какво възнамеряваше да стори Кларемон? Какво можеше да стори? Адамат отново повдигна далекогледа, до този момент забравен, и фокусира Кларемон. Лордът се обръщаше към стояща до него жена. Тя повдигна ръце, обвити в бели ръкавици, Салени са руни, привилегирована. Гласът на Кларемон вече не бе подсилен. Адамат разчете думите по устните му. Сриния. Магия разряза ясното небе. Породила викове на ужас сред зяпачите. Бели мълнии като ножове разсякоха въздуха над амфитеатъра и потънаха в Крезимската катедрала. Гигантски облаци прах се издигнаха от раздробената каменна фасада. Сякаш огромен невидим юмрук се вряза в купола на катедралата. Постройката рухна, късовете се свлякоха навътре. Хората започнаха да се разбягват, но разхвърчалите се отломки бяха спрени от магия поне доколкото Адамат можеше да види, пострадали нямаше. Когато прахта се оталожи, инспекторът отново погледна към Кларемон. За втори път лордът пристъпи на носа на лодката, за да се обърне към тълпата. Той повдигна ръце. Това е само началото, брати и сестри. Този свят? Ние ще си го върнем. Първият куршум на Тамас щеше да е поразил Никслаус право в окото, ако един пазител не беше блъснал привилегирования в страни. Куршумът потъна в рамото на пазителя и накара толовището му да потръпне. Уродливото създание изтегли сабята си и скочи нагоре по стълбите да пресрещне фелдмаршала. Тамас изтегли собствената си сабя и се затича. Създанието нададе предизвикателен рев, а Тамас безмълвно сбърчи устна в отговор. Оръжията им се сблъскаха веднъж, втори път, сетне барутният мак се гмурна под десницата на съществото. Той сграбчи пазителя за врата и все още в пълен транс го повдигна над площадката и го хвърли долу в флоето. Никслус, отхвърчал надолу по стълбите, тък му се надигаше от мраморния пот. Едната от ръкавиците му беше паднала. Тама се вгледа по-внимателно. Не, цялата китка беше изпаднала. Изкуствени ръце. Може би за да създаде у войниците си впечатлението, че все още е способен да използва магия. Вероятно. Тамас не се интересуваше от същинската причина. Той отново се затича надолу по стълбите, като прескачаше по три стъпала наведнъж. Никсло се затича към главния вход. Сочейки оживено към Тамас, привилегированият изкрещя на хората си. «Убийте го!» Въздухът вече нагарчаше от миризмата на сяра. Тамас почувства прилив на сили, когато сред кезианските войници избухна експлозия. Влора бе подпалила барута им. Но други кезианци се втурнаха срещу фелдмаршала и стеглили саби. Изглежда, Никслоус бе достатъчно предвидлив да държи някой от телохранителите си без барут. Свърха на сабята си Тамас пресрещна удар, блъсна чуждото оръжие в страни и заби острието си в незащитената град. И всичко това в движение – без да спира да напредва. Никслоус все така отстъпваше от него, със скривено от ужас лице. Край лицето на Тамас прелетя нож за мятане и издранча в мраморната колона зад гърба му. Той се извърна към нападателя, пазител и изсумтя, когато съществото връхлетя отгоре му с устрема на разярен бик. Тамас почувства да го повдигат във въздуха, в следващия момент гърбът му се блъсна в парапета. Преградата се струши под удара и двамата спазителя паднаха на пода от няколко стъпки височина. Усетил пръстите на създанието да обвиват шията му, Тамас грабчи китката му и стовари дланта на другата си ръка върху лакътя. Ръката на съществото изпращя и се огъна под невъзможен ъгъл. Фелдмаршалът го сграбчи за дрехата и го захвърли настрани. Докато Тамас се изправи на крака, фоето се беше изпълнило с войници. Повечето от тях бяха мъртви или умираха. Намерили смъртта си от куршум или от избухването на собствения си барутен рок, но оцелелите кезиянци бяха достатъчно, за да го забавят. Зърна Никс Лаус да бяга по един страничен коридор. Тамас изруга. Скочи на крака, само за да рухне отново. Пазителят с трошената ръка безграбчил крака му. Сега замахваше с нож. Тамас дръпна крака си и острието намери единствено мраморния пот. Уродът се хвърли за нова атака, която магът пресрещна с напречника на сабята си. Нанесе няколко удара в лицето му с дръжката на оръжието, сетна отскочи от поредния замах с ножа. Създанието се изправи на крака. И рухна окончателно, защото Андрия скочи от стълбишната площадка и се приземи зад него, пронизвайки черепа му с штик. Вървете да убиете херцога, подкани го Андрия и се затича срещу кезианските пехотинци. Тама се хвърли към коридора, където за последно бе зърнал Никслаус. Проходът беше дълъг близо стотина метра и отвеждаше в друго крило на имението. Тамас отвори третото си око, стискайки зъби заради гаденето и подири познатото сияние на пазители и привилегировани. Някакъв войник изкочи с крясък от една от стаите по протежение на коридора. Тамас затвори третото си око и залитна назад, почувствал острие да разсича края на стомаха му. Отрази нов удар и извади втория си пистолет, който изпразни от упор. Куршумът потъна в гърдите на кезянеца. С изненадано изражение онзи се свлече на пода. Тамаз го остави там и отново се затича. Болката в ранения крак кантеше като барабан, а прясната рана жилеше. В близост до завоя в края на прохода той забави ход. Отвъд го очакваше друг коридор – също толкова дълъг. Нямаше и следа от Никслус. Сър! До него изникна Влора, дишеща тежко. Той тръгна насам, рече Тамас. Тя кимна и се затича пред него. Беше набрала около пет на крачки преднина, когато притаявалият се зад една от вратите пазител и с трясък от скривалището си и се блъсна в нея. Неговият устрем отнесе и двама им в друга стая. Влора, Тамас се затича напред само за да се закове на място. Нито крачка повече, нареди глас. Никслоус. Гласът му идваше от стаята, в която пазителят бе блъснал в лора. Дошъл съм да те убия, рече Тамас. Не и ако искаш тя да остане жива. Тамас сведе поглед към кобурите си. И двата пистолета бяха празни. Може би щеше да успее да запрати куршум зад ъгъла. Не. Знаеше, че може да го направи. Влора, подвикна Тамас. Никакъв отговор. Ако тя е мъртва, каза Тамас, нямам причина да не вляза. Той чу гневно басово сумтене, последвано от гласа на Влора. Добре съм, сър. За момента уточни гласът на Никслоус. Но ако отново ухапе моя пазител, ще го оставя да извие врата. Използвам я като щит, Тамас, ако насочиш куршум от въртъгъла, ще улучиш нея. Тамас прибра сабята и извади пистолет. Зареди го бързо, уверено, и го прибра, за да зареди и другия. Как е кракът ни? Продължаваше Никслоус. Изненадан съм, че издържа толкова много тежест. Излекува го Бог, така че фантастично. Ами твоите ръце? Крезимир създаде ли ти нови китки? последвалата с подавена рогатня го изпълни с задоволство. Предай се, Тамас, или убивам момичето. Убия, отвърна Тамас. Не ме е грижа. Аз пък мисля друго. Познавам я. Това е Влора. Май така и не съм ти казвал, че тя също попадна сред проектите ми. Говоря за съблазняването й. Тамас чу ново дрезгаво и сумтяване от страна на пазителя, последвано от Никслаосовия смях вероятно си смятал, че е било дело на аристокрацията. Онова леке също си мислеше така. Тя предаде Таниел, каза Тамас. Както казах, не ме е грижа за нея. Никслус Лус изцъка неодобрително с език. Хайде сега, Тамас, аз, аз зная всичко за теб. Зная на какво се надяваш и от какво се страхуваш. Познавам и хората, които цениш. Тя винаги е била една от тях. Минавало ли ти е през ума да я катурнеш, след като Танил отмени сватбата? Зная, че е така. Ето, че тя внезапно се оказва достъпна. Колко ли те е изкушавало това, Тамас отвори третото си око и се отдръпна от стената. Можеше да различи яркото сияние на Никслос отвъд. Привилегированият стоеше на десетина крачки от Малко по-близо до коридора личаха мътният блясък на пазителя и едва долавещото се си сияние, излъчвано от влора. Двамата спазителя действително се намираха пред Никслаус. Имаше голяма вероятност Тамас да простреля влора, ако запрати куршум зад ъгъла. Хвърли пистолета, Тамас, и ще я пощадя, рече Никслаус. И защо да ти вярвам? Защото нямаш избор. В момента градината се изпълва с войници колкото и магове да си довел със себе си, няма да ти стигнат. Ако положиш оръжие, давам ти думата си, че тя ще живее. На какво се дължи тази щедрост? Попита Тамас и извади втория пистолет. Насочи единия към сиянието на привилегирования, а другия към това на пазителя. Знам ли аз какво ме е прихванало? Рече Нихслус. Може би мисълта за главата ти, набучена на пика, ме размеква гласът му прерасна във вик. Помисли си само, Тамас. Няколко месеца по-рано аз бях онзи, който се намираше в безисходна ситуация, обграждан от твоите войници. Какъв обрат? Може да взема да ти отреже ръцете, преди да те убия. Тамас оглеждаше стените. Мраморна облицовка и варовик, най-вероятно. За да ги пробие, трябваше да изгори половин баротен рок само за самия куршум и отделно да съсредоточи енергия около куршума, за да не му позволи да се раздроби. Можеше да запрати един куршум, но не и два. Аз не бих си пилял времето, рече Тамас. Той отпусна пистолета, насочен към Никслоус и върна чукчето. Постави го на пода и го плъзна към средата на коридора, където пазителят да може да го види отвъд прага. Вече съм невооръжен, сега я пусни, каза Тамас. Първо да те видя на колене, извика Никслоус. Тамас присви очи върху цветното петно на пазителя. Съсредоточи се върху куршума, опря дулото на втория пистолет до стената и дръпна спусъка. Захвърли го веднага подир дръпването на спусъка и скочи към другото оръжие. Грабна го от пода и се прицели в движение. Откатът разтърси юмрука му, когато тласна барота с мисълта си и двата изстрела бяха засегнали пазителя безпогрешно. Първият куршум, запратен през стената ниско, бе поразил врата му. Вторият потъна между очите, право над рамото на влора. Пазителя трухна назад, все още вкопчен в нея. За трухващото туловище Тамас зърна побягващия Никслоус. Тамас нежно измъкна влора от хватката на мъртвия пазител. Създанието бе притискало нож до шията й. Там личеше разрез, Сълзящ фалено, но Тамас не можа да прецени дълбочината му. Влора, влора, очите й бяха леко изцъклени, изражението й паникьосано. Парченце мрамор бе потънало в бузата й. Тамас го извади, като едновременно с това отмести кичур коса. Внезапно тя тръсна глава, като човек, прогонващ обзелия унес. Жива съм, каза тя. Жива съм, добре съм. До голяма степен говореше на себе си. Тамас измъкна носна кърпичка от джоба си и я е притисна до врата й. Тя можеше да говори, следователно раната не беше дълбока. Притисни! Вървете! рече Влора. Догонете го! Тамас свали шинела си и го смачка на топка, повдигна главата на Влора и подложи дрехата под тила й. Андрия! Хиляди проклятия, къде се е запилял? Андрия! На прага се появи Леони, стиснала пушка с прикрепен щик. Тя веднага остави оръжието на пода и притича до Влора. Остани с нея. Нареди Тамас. Видаслав е най-умела си глата. Когато битката отихне, нека най-напред зашия раните на Влора. Той прибра другия си пистолет от коридора и се върна в стаята. Никслоус бе избягал през един страничен вход. През прозореца Тамас го зърна в градината, затичан към входната врата. «Сър», каза Леони, «завзехме къщата, но дворът е пълен с войници». Тамас пусна куршум в дулото на един от пистолетите и го застопори с памук. «Не ме е грижа», рече той. «Имам да убивам човек». Таниел висеше, опрян до грубото дърво на колоната. Малкото останали му сили се бяха изчерпали от опитите му да се освободи. Най-напред опита да разхлаби въжетата. Мятането и гърченето обаче не дадоха резултат. Какво друго можеше да стори? Погледна надолу. И без това май нямаше голяма полза да опитва. В подножието на дървения стълб стояха на пост войници, да не говорим, че от земята го деляха почти 20 метра. Щеше ли да остане жив след подобно падане? А дори да оцелееше, какво щеше да попречи на пазачите просто да го доубият? Как щеше да постъпи Тамас на негово място? Дъртият негодник несъмнено беше злостен, но освен това беше и находчив. Вече цял час Жулин не откъсваше поглед от него. Изглежда, непримиримостта му я забавляваше. Имаше периоди, през които налудният блясък в погледа й угасваше. «Защо той ти причини това?» – попита Таниел. Жулин отново нададеха хръщ смях. «Задавам си този въпрос всеки ден». Таниел реши, че няма да получи помощ от нея. Виждаше се, че тя е не по-малко побъркана от Бога, окачил я тук. За момент Таниел вдигна поглед към куката, към която бяха прикрепени въжетата му, сетне премести очи към адранския лагер. Дори от това разстояние и извън барутен транс можеше да види, че офицерите от генералния щаб са започнали да се събират. Сходно оживление цареше и в кезианския стан. Двете воюващи страни се подготвяха да преговарят. По време на преговорите ли Крезимир планираше да избие всички? Крезимир не искаше да се връща, заговори Жулин. Таниел рязко извърна глава към нея. Лудостта бе напуснала тялото й, погледът и внезапно се бе избистрил. Нямаше да се върне, ако не го бяхме призовали, продължи тя. Не го е грижа, че Тамас е убил Мануч. Случващото се със смъртните в този свят не го касае. Толкова съм грешала. Жулин се закашля и преглътна болезнено, опропастеното й лице някак успя да се изкриви и да добие още по-измъчен вид. Дори да ми се отдаде възможността да живея още 20 000 години, не бих могла да допусна друга грешка, като онази, която сторих с призоваването му. Тялото й се разтърси и тя отметна глава назад, стенейки от болка. Таниел се извърна. Не можеше да понесе тази гледка на безпричинна неоснователна на жестокост. Боговете, изглежда, бяха също тъй дребнави, колкото и просто смъртните. Магът отново се загледа в Адранския лагер, опитвайки се да разпознае някои от фигурите. Макар че от такова голямо разстояние бе малко въроятно да успее. По това време Капуел вече щеше да е разбрала за сполетялото го. Ако още беше жива, Таниел напрегна ръце и се набра на въжето увисна за момент и се отпусна. Беше изтощен от цялата утрин, прекарана в мятане. Какво правиш, отличнико? Попита Жулин. Опитвам се да се измъкна. Той отново се набра. Издигна се на два, може би три пръста. Не можеш. Ако паднеш от толкова високо, ще си струшиш краката. Може би ще успея да се плъзна до земята. Жулин се разсмя. Тогава просто ще те окачат отново движение сред кезианския лагер привлече вниманието му. Сам не знаеше причината, накарала го да погледне натам, защото не се случваше нищо необичайно. Той присви очи. Сред войниците лъкатуше дребна фигура. Носеше качулка, може би беше дете. Но Таниел осъзна, че фигурата му е позната. Познаваше и специфичната походка. Капоел. Какво правеше тук? Трябваше да се махне, да напусне лагера, преди да се я заловили. Никой не й обръщаше внимание. Войниците бяха затънали в подготовка, очевидно за нещо мащабно. В момента тя се намираше на около стотина крачки от него и напредваше, без да бърза. Таниел отново напрегна мишци. Не спря да се повдига, докато лицето му почти не се докосна до куката. Всяка частица в тялото му трепереше от напрежение – Изтързаната му от побоя плът крещеше от болка. Какво възнамеряваш да правиш, отличнико? Гласът на Жулин звучеше чист. Без хриптене. Един бърз поглед към нея му показа, че се взира в него настойчиво. Таниел се отпусна, задъхан. Ще убия Крезимир. Капоел се приближаваше. Какво възнамеряваше да прави, когато стигнеше до него? Магията и не можеше да го освободи от колоната. В далечината, сред ничията земя между двата лагера, Таниел зърна самотен силует да се отдалечава от Адранския стан. Висок и изоблен, препасал бяла престилка. Михали, Таниел се нуждаеше само от миг, за да открие Крезимир. Богът стоеше в челото на кезианските редици. Бе преоблякал окървавените си дрехи, но все още носеше маската си. Той също закрачи към полето. Барутният мак се повдигна отново. Най-сетне пръстите му докоснаха куката. Той започна да опипва предпазливо. Усилията му все пак бяха разхлабили въжетата. Може би недостатъчно, че да му позволят да се изхлузи от тях. Но Таниел сграбчи куката с две ръце и притисна краката си към стълба. Като се възползва от тяхната опора, продължи да се издига. Закрепен стабилно, той можа да изцеди още сила от започващите си да треперят от напрежение бедра. Още съвсем малко. Готово. Въжетата преминаха над извивката на куката и се оказаха свободни. Внезапното вълнение едва не го замая. Вече нищо не го задържаше за колоната. Можеше да скочи долу във всеки един момент. В новото му положение погледът към земята породи неприятно усещане. Евентуалният скок не му се струваше особено добра идея. Стиснал куката, той се извъртя с лице към стълба. «Ти си упорит негодник», – рече Жулин. Таниел не й отговори. Започна да се спуска бавно по дървената колона, дирайки опора с връхчетата на пръстите и с подметките си, сякаш се намираше върху скала. Всяко мускулче протестираше в агония. Ноктите на ръцете му нямаше да издържат целия път додолу. След около 2 метра Таниел спря, за да събере сили. Наистина ли си способен да го сториш? Попита Жулин. Да убиеш Крезимир. Барутният мак преодоля още половин метър. Дивачката е, нали? Безните да я глътнат, магията я е могъща. Може и да успее да го убие. Таниел мълчеше. Но в половин метър. Щеше да успее. Погледна надолу. Четирима войници стояха на пост около стълба. Никой от тях не забелязваше, че се е освободил. Таниел трябваше да се спусне достатъчно ниско, за да може да повали един от тях с кока си и сетне да се изправи срещу останалите трима с все още вързани ръце. Капоел щеше да е пристигнала по това време. Тя можеше. Неочаквано тя изникна в полезрението му, насочила се към един от пазачите. Войникът се напрегна и изрече нещо, повдигайки длан. И умручето на Капоел се стрелна и го блъсна в шията. Постовия трухна на колене, плюйки кръв. Още един метър. Сърцето на Таниел биеше оглушително. Трябваше да продължи. Обещай ми нещо, рече Жулин. По-бързо, трябва да сляза по-бързо, прошепна Таниел на себе си. Обещай, че ще ме убиеш. Застреляй ме в главата с куршум, като онези, които използва, за да ослепиш крезимир. Предвид настоящата ми слабост, това ще е достатъчно, за да ме довърши. Сметни го за отмъщение, ако предпочиташ. Таниел погледна надолу. Капоел се биеше с друг войник. Третия сграбчи за раменете. Обещай ми, Таниел. Молбата в гласа и го порази. Той спря за миг, колкото да я погледне. Обещавам. Жулин се изсмя пронизително. В подножието на стълба тримата постови бяха повалили капоел на земята. Таниел пое дълбоко дъх и затвори очи. И се пусна. Глава 44. Тамас последва Никслос през една от страничните врати и се озова на двора. Земята бе подгизнала, дъждът продължаваше да се изсипва на талази. Още беше едва 6.30, а небето вече тъмнеше беше се надигнал онзи специфичен вятър, предвещаващ буря. Привилегированият точно изчезваше зад ъгъла на къщата, когато Тамас пристъпи сред градината. Фелдмаршалът се затича подирамо. Непосредствено преди ъгъла забави ход и спря. Един бърз поглед разкри поне 50-ма, а може би и повече войници, пръснати из предния двор. Прикрити зад карети и скулптури, кезианците участваха в престрелка с барутните магове. Никсло скочи върху стъпалото на карета и промуши лакът през една от дръжките. Викът му се примеси с мускетните залпове. Карай! Той блъсна по тавана на копето с чукана на другата си ръка и скочи вътре. Каретата пое по алеята и излезе на улицата. Куршум отчупи парче мазилка до сами главата на Тамас, който побърза да се дръпне. Бяха го забелязали. Той огледа войниците бяха прекалено много дори и да беше в най-върховата си форма. А и бе изразходвал по-голямата част от барута си за онзи изстрел през стената. Хвърли преценяващ поглед към градинската стена, издигаща се на около 50 на крачки от него. Прекалено висока. Някаква суматоха го накара да рискува и да надникне отново. Барутният рок на кезиански войник неочаквано бе избухнал, разполовявайки притежателя си на две пред очите на Тамас същото сполетя и втори, сетне и трети. Войниците започнаха да захвърлят мускетите, рогове и фишеците си, за да избегнат подобна смърт. Това сигурно бе дело на Влора. Единствено тя притежаваше толкова обширен обхват на влияние. Явно се беше добрала до прозорец или пък някоя напътстваше. Опасно глупаво бе да се опитваш да взривиш барут слепешком. Това се отнасяше както за самия Барутен Мак, така и за неговите съюзници. Портите на дома неочаквано изкънтяха. Андрия изхвърча от къщата, стиснал пушка с прикрепен щик в две ръце и крещеше с цяло гърло. Гледаше диво, бе изгубил шапката си, а шинелът му се вееше по диремо. Магът връхлетя върху най-близкия противник и безмилостно го изкорми. По-добра възможност Тамас нямаше да получи. Той спринтира през градината, в страни от кезианските войници. Повечето от тях не му обърнаха внимание в тренчени в Андрия. Фелдмаршалът доближи портата. Някакъв войник се обърна да го пресрещне, като трескаво се опитваше да прикрепи щика към мускета си. Тамас продължи да тича, без да изменя посоката си. Скочи върху един от декоративните камъни, отласна се и полетява въздуха. По време на полета бутушът му се стовари в брадичката на войника. В следващия миг Тамаз вече се намираше на улицата. Там имаше още войници. Фелдмаршалът осъзна, че е останал сам срещу 20 вражески пехотинци. Той възпламени всички околен Барут. Използва мисълта си, за да насочи енергията на взрива в страни от себе си. Но това никога не му се бе отдавало така, както на други, и ударната вълна го повали по гръб. Тамас се приповдигна на колене, сетне се изправи. Опита се да прогони замайването. Болката в крака му проряза ненадейно бъротния транс. Той залитна за момент, докато се оглеждаше за каретата на Никслус. Улицата бе засипана с тела. Почти всички войници бяха загинали на място. Малцината оцелели стенеха, вкопчени в откъснатите си крайници. Черва и кръв заливаха паважа. От гледката, и от смесената миризма на барут и кръв му се догади. Ето там, в края на улицата. Каретата на Никслус се отправяше по градския булевард към планините, полускрита от пелените дъжд. Виждаше се как кучияшът не спира да размахва към шика си. Цивилни отскачаха от пътя и, докато тя се носеше напред. Тамас направи опит да се затича. Той залитна настрани, но успя да се подпре на ръба на една преливаща бъчва за дъждовна вода. Откласна се и продължи, този път малко по-бавно, опитвайки се да успокои кантенето в главата си. Почувства нещо да капе по бузата му и докосна лицето си. Кръв, май, идваше от ушите му. Не можеше да спре сега. Каретата се отдалечаваше все повече и повече. Не след дълго щеше да е напуснала града и да поеме сред планините. Никслус щеше да избяга отново. Тамас дъвка един от последните си фишеци и се принуди да се затича. Уличните павета тропаха под краката му. Той се остави изцяло на барутния транс, като почувства плама на барута да се растила извените му. Край него прелитаха домове и витрини. Докато тичеше по-бързо от галопиращ кон, в крайчетата на очите му се образуваха сълзи, сърцето му биеше оглушително. Шапката му остана някъде далеч зад него, Съборена от насрещния вятър, а дъждовните капки шибаха лицето му. Далеч пред него каретата достигаше източния край на града. Тамас познаваше този планински участък. Гладки, слабо наклонени склонове, несъмнено гъмжащи от войниците на Никслус и задигнатата им плячка, сетне идваха с тръмнини, а пътят навлизаше в долина, където извивките му се изкачваха към въгледа. На склоновете щеше да има хиляди кезиански войници трябваше да убие Никслус преди това. Тамас спря да си поеме дъх и насочи пистолета към отдалечаващата се карета. Не, още не. По улиците имаше прекалено много деливанци. Трябваше му сигурен изстрел. Тамас доближаваше вече края на града. Пороят се беше превърнал в потоп. Не можеше да се надява да настигне каретата, но не се съмняваше на къде се е отправил Никслаус. Не се съмняваше и в това, че барутът в подсипа на пистолета му се е намокрил. Сред дъжда започваха да изникват очертанията на тълпа. Тропотът на капките бе заглушен от крясъци. Навсякъде имаше хора, задръстили улицата. Едва след няколко мига Тамас осъзна, че те се бият. Може би крамола? Не! Това си беше истинска битка. И то кървава. Всички участници носеха сините униформи на адранската пехота – но въпреки това, Фелдмаршалът можа да различи две страни. Изглежда, едните бяха отпрали ръкавите от ризите си и бяха пристегнали получените ивици над лакатя на дясната си ръка. Тамас грабчи някакъв войник без ивица. Кезианец, попита Фелдмаршалът на кезиянски. Мъжът го погледна изненадано. Да, отвърна той на същия език. Тамас го прониза и блъсна трупа му с бутуш, за да освободи сабята си. Извърна се тъкмо на време, за да пресрещне полетелия на среща му Щик. Ударът бе нанесен от двойник с бяла ивица. Въпросният, който точно се канеше да атакува отново, се вцепени, щом Тамас се обърна към него. Фелд Маршале, къде е полковник Колем? Нямам представа, сър. Той поведе штурма. Ами тези ивици? Тамас посочи към вързания над лакътя му ръкав. Идеята беше на полковник Колем. Сър, за да се отличаваме. Хитро. Внезапно войникът измъкна ръка изпод куртката и откъсна и другия ръка в наризата си. Вземете, сър. Тамас му протегна ръката си. Благодаря ти. Какви нареждания сте получили? Да избием кезианците, отвърна войникът. Стиснал пушка, той отново се хвърли в боя, надавайки вик – Тамас остана на мястото си, все още леко втрещен от битката. Никакви тръби или барабани и не бяха оповестили появата на двете му бригади, а и не бе зърнал паника сред кезианците. Нима Никслоус не използваше разузнавачи, макар че те едва ли биха могли да видят много в този дъжд. Въпреки ожесточението си, битката протичаше без нито един изстрел, времето бе прекалено влажно. Изглежда, Олем бе успял да убеди останалите генерали и полковници, че е наложително да влязат в близък бой. Сражение при подобни условия бе същински кошмар за един командир. Многобройните бутуши и пороят бяха превърнали земята в същинско блато. Валеше толкова силно, че човек не виждаше на повече от 5-6 метра пред себе си. Дъждът трябваше да е забавил и каретата на Никслоус. Тя трябваше да се придържа към пътя в противен случай щеше да потъне в калта. Тама се затича с умерен ход по улицата. Навсякъде около него кипеше битка. Звукът на крясъци и викове и на метал срещащ метал периодично заглушаваше трополенето на дъжда. Паветата бяха станали хлъзгави от дъжд и кръв. Фелдмаршалът си проправяше път, стиснал сабя пред себе си, повдигнал десница, за да могат хората му да видят зацапаната бяла ивица високо над лакътя му. Изблъскваше, намушкваше и след като поспря за миг, за да окоръжи бойците от 7 бригада, продължи да търси Ник Слаус. Как ли каретата на херцога бе прекусила това меле? Може би кочияшът бе озварил конете, оставяйки ги да тъпчат войниците безразборно, само и само колата да премине. Или пък херцогът бе се умял да се измъкне, като по някакъв начин бе скрил каретата от погледа му и все още се укриваше някъде в града. Тамас зърна полковник карбър, с подгизнала униформа, стиснал в една ръка ченето си, а с другата стискаше тежката си кавалерийска сабя и здравата пердашеше някакъв кезиански капитан. Един порив на вятъра разгъсти дъжда и скри полковника от очите му. Когато отихна и двамата противници вече ги нямаше. Тамас отби удар с щик и разтвори третото си око, готов за обичайната слабост. Искрици цвят изникнаха сред бурята потрепващи като свещи във ветровита зала. Това бяха чудаците и от двете страни. Тамас насочи погледа си обратно към града. Не виждаше нищо друго, освен чудаци. Никакви привилегировани. Неколци на пазители. Дъждът отново се засили. Блесна мълния за момент осветила цялото поле сражение. Войниците се бореха с калта, ботушите им се хлъзгаха и затъваха същинско море от сини униформи, подгизнали и кални. Дали белите ивици плат изобщо личаха? Най-вероятно ноще с хиляди щяха да умрат от ръцете на собствените си другари. В светлината на нова мълния тамаз зърна нещо на около 40 на крачки пред себе си, непосредствено край пътя. Трясъкът на грамотевица последва веднага. Тамас почувства кантенето на звука в градния си кош. Третото му око съзираше огън край пътя не от пламък, а от светлина в отвъд, която издаваше присъствието на привилегирован. От по-близо можеше да види, че очертанията, привлекли погледа му преди мигове, принадлежат на изпотрошеното купе. Изглежда, кочияшът бе прибегнал до някаква по-рязка маневра, при която едно от колелата бе напуснало павирания път и се бе врязало в податливата, дълбока кал. Каретата лежеше преобърната на дъното на дере, Колялата още се въртяха. Войниците се сражаваха около нея, без изобщо да й обръщат внимание. Напукна пресните дири в кълта и шумните усилия на коларя да усмири шесте подивели коня. Тама се спусна в дарето 50 на крачки по-нагоре от авариралата карета, без да откъсва очи от нея. Никслоус не се виждаше наоколо. Третото му око показваше, че привилегированият е все още в купето. Вътре нямаше пазители. Това злополука ли беше? Или капан? Тамас се приближи, опрял едната си ръка на калния наклон, за да пази равновесие, стиснал дръжката на единия от пистолетите си с другата. Барутът в подсипа може и да се беше навлажнил, но онзи в дулото щеше да е още сух и да се отзове на мисълта му, за да произведе изстрел. Само един изстрел. Това беше всичко, с което разполагаше. Това беше всичко, от което се нуждаеше. Тамас изкърти вратата на каретата и надникна вътре. Никсло лежеше сред локва дъждовна вода, опрял гръб в стената на купето. Фелдмаршалът го сграбчи за дрехата и го издърпа навън, като го блъсна върху склона. Ще гледам как умираш, изкръщя Тамас, за да надвика бурята. Прибра пистолета и сграбчи Никсло за яката. Щеше да го стори със собствените си две ръце. За Ерика заради Сабон. В името на всички онези барутни магове, погинали заради Херцога. Докато повдигаше Никслоус пред себе си, Тамас замига, за да прогони дъжда от очите си. Възнамеряваше за последен път да погледне противника си в очите. Нещо не беше наред. Главата на Никслоус се люшна под невъзможен ъгъл, очите му се взираха с празен поглед към небето. От устата му блъвна кална вода. Човекът, Обитавал Тамасовите мисли ден и нощ в продължение на десетилетия, убил съпругата му и най-добрия му приятел, предизвикал война, която заплашваше да погуби страната му. Този човек си беше струшил врата и се бе удавил в канавка. Тамас пусна тялото. Отвори третото си око, за да се увери. Никслоус вече не излъчваше сияние отвъд. Той направи няколко крачки назад, газейки във водата, и залитна към отсрещния склон. Никслоус бе загинал и то в нещастен случай мигове преди тамас да го достигне. Фелдмаршалът заби песници в калта. Ритникът, който стовари върху едно от колелата, бе достатъчно силен, че да струши няколко спици и да огъне металния пръстен. Ветеранът се подхлъзна в калта и падна на колене. Започна да си проправя път сред същата вода, задавила Никслоус. В очите му непрекъснато влизаха дъждовни капки. Все още разполагаше с последния куршум. За момент обмисли дали да не го запрати в собствения си череп. Бе изгубил Ерика. Бе изгубил Сабон. Бе изгубил Гаврил. И бе изгубил възможността да отмъсти за тях. Стисна пистолета, подарък от Таниел. Не, не беше изгубил всичко. Все още имаше сина си. Насам, моля ви, помогнете ми. Викът накара Тамас да се опомни. Той сведе поглед и видя как трупът на Никсло узбива отнасян от калните води. Подобаващ край, макар и не е причинен от Тамас. Той се покатери и тък му на време, за да чуе вика отново. «Моля ви! Изгубих си ножа!» Кочияшът се мяташе в калта, ритани и блъскан от подивелите коне, които той продължаваше да се опитва да разпрегне. «Изглежда!» Бе успял да освободи всички без две от изпадналите в паника животни. А около тях битката продължаваше. Тамас знаеше, че трябва да се покатери обратно горе и да потърси офицерите си, да въдвори ред в безредното до момента клане. Предвид смърта на Никслус, кезианците можеха просто да се разбягат. Изцвили кон и Тамас отново чу умолителния вик. Фелдмаршалът се покатери върху потрошената карета и се намери отвъд непосредствено до кучияша. Последният бе коленичил, свиваше се край подкованите копита и ровеше из кълта в опит да намери ножа си. «Остави на мен», каза Тамас. Той избута коларя в страни и изтегли сабята си. Подир два бързи удара конете бяха свободни. Те веднага се изправиха на крака и препуснаха по протежение на дарето, далеч от каретата. И дума не можеше да става за улавянето им, докато не се успокояха, а и в тази кал имаше голяма вероятност да си струшат крак, но поне бяха свободни. Тамас се извърна към кучияша. Мъжът трепереше от страх, забелязал е полетите на униформата му. Благодаря ви, сър, каза коларят. Намери най-близкия адрански офицер, Тамас демонстративно защипа с два пръста парчето ръкав над лакътя си и се предай. Това е единственият начин да доживееш до сутринта. Кочияшът сведе глава. По козирката на фуражката му се стече струйка. Благодаря ви, сър. Ами херцогът. Той. Мъртъв е. Заради сумрака и пороя Тамас не можеше да бъде сигурен, но му се стори, че върху лицето на мъжа изниква облегчение. Ами барутът, сър. Барут? Повтори Тамас. Какъв барут? Лицето на коларя е пребледня. Целият град е пълен с барут. Херцогът се канеше да избие всичките му жители. Тамас се извърна към Алватион. Разбира се, това обясняваше огромните количества барут, които бяха доловили при приближаването си до града. Никслоус сигурно бе минирал всяка постройка. Това бе единственият начин да срине целият град само за една нощ. Тамас се изкатери обратно на улицата и се затича назад към града. Пазителите най-въроятно щяха да възпламенят барута на всяка цена, без да се интересуват от собствения си живот. Отпадаше вариантът някой добросъвестен офицер да почувства огризение и да не изпълни заповедта за опожаряване. В града трябваше да има десетки хиляди фунтове барут. След като го взривяха, кезианците щяха да започнат да обхождат руините, за да убият оцелелите. Какъв по-добър начин да хвърлят вината върху Адро? Никой не би заподозрял един привилегирован като Никслус в употребата на Барут. Тамас нямаше да успее да стигне на време. Първият взрив бе и силен, че земята се разтърси. Над търговския квартал изникна огнен облак. Висок колкото етажна постройка, той повали стотици сражаващи се с ударната си вълна. Тамас се препъна и падна, при което си удари коляното в паважа. Миг по-късно отново се намираше на крака и продължаваше да тича, накуцвайки, вперил поглед в града в очакване на следващата експлозия. Гигантските пламъци изчезнаха също тъй внезапно, както се и появиха, а Лафелд Маршалът вече можеше да види зачатъците на пожар, към вечерното небе се издигаха димни колони. Това нямаше да е всичко. Той трябваше да се върне в града и... И какво? Да попречи на пазителите да възпламенят барута. Тамас нямаше представа къде се намират, а градът бе огромен. Можеше да потърси барутните съсредоточия, но нямаше да успее на време. Нов взрив разтърси града, този път в другия му край. Вече на штрек, Тамас се умя да се задържи на крака. Всяка експлозия несъмнено отнасяше със себе си стотици жертви. Тамас можеше да се опита да потисне взривовете или да пренасочи енергията им, само, че опитът да контролира толкова много Барут заплашваше да го разкъса от напрежение, до сущ като запушен чайник на огъня. Той навлезе в града, проправяйки си път през сраженията и разгърна сетивата си. На съседната пресечка имаше струпан Барут, усещаше го ясно. Достатъчно Барут, за да срине 10 пресечки. В ума си Тамас почувства съприкосновението на кибрите на клечка с близкия Барут, дело на нечия ръка. Вече бе прекалено късно да предотврати експлозията. Напрежението се усили в мисълта му, експлозията изригна от Барута. Тамас обгърна енергията, готов да я пренасочи. Умът му се пресегна към остатъка от Барута, за да прецени количеството, с което си имаше работа. Когато ставаше дума за няколко фишека, те изобщо не го затрудняваха. И един натъпкан рок не беше проблем. Дори цяла бъчва можеше да пренасочи. Педесет бъчви Барут пламнаха едновременно. Тамас обгърна енергията и я запрати право под себе си. Последвалият тласък напомняше залповия откат на десетки урадия. Енергията се изля сред дъжд от отломки, пръст и павета. Фелдмаршалът зърна трещените лица на най-близките до него войници, преди да изчезнат. Усилието бе прекалено голямо. Нямаше как да овладее толкова много Барут. Тялото му трепереше, изопнато, готово да изкочи от кожата си. Всичко това се случи в рамките на един и същи миг. Почувства как съзнанието му започва да избледнява, а едновременно с него и волята да овладее взрива, бе предал съпругата си. Беше предал войниците си, сина си, жителите на Алватион и Адро. Бе предал всички тях. Светът потъна в мрак. Таниел се приземи право върху раменете на един от пазачите. Кезянецът рухна под тежестта му и пое част от удара. При все това краката на Таниел пак се врязаха болезнено в земята. Той изрева и се претърколи в страни до сами основата на стълба. Двамата оставащи войници застинаха, втрещени, забравили за Капоел, която се опитваха да усмирят. Таниел си наложи да се изправи и пресрещна насочения към него мускетен приклад с въжето, стегнало китките му. Нанесе ритник, намерил противника му в коляното и замахна свързаните си ръце през лицето на втория. По време на боричкането качулката на Капуел бе паднала. Тя се взираше с широко отворени очи, а късите и рижеви кичури стояха разчорлени. Тя вирна брадичка в отговор на разтревожения поглед на Таниел. Това трая само миг, подир което тя изтръска капчица кръв от края на една от иглите си и живо пристъпи напред, изваждайки ножа си, за да освободи ръцете му. Не трябваше да идваш, каза Таниел. Капоел разсече и последните нишки и бутна барутен рок в ръцете му. Той го разкъса с зъби. Барутът започна да изпълва устата му, серист върху езика, хрущящ между зъбите му. Таниел се задави, но си наложи да преглътне цялото съдържание, което бе насипал. Барутният транс веднага го прогори, влямо топлина и нови сили. Болката от раните мина на заден план, бледа сянка в ума му. Със същия нож Капуел доби да четиримата повалени постови. Когато приключи, се изправи, обърса острието и сумтя. Таниел се огледа. Въпреки приготовленията, на които кезианците се бяха отдали, мнозина войници започваха да забелязват битката. Някакъв взводен бе повел хората си към тях, като крещеше и сочеше тичешком. Барутният мак разтри китки. Двамата с поел се намираха насред кезианската армия, напълно обградени, без никаква надежда за помощ. Щеше да му се наложи да убие сто 000 души, за да избяга. Пола! Той се отпусна на едно коляно, за да вземе един от мускетите на убитите – и трепна. И целият барут на света не можеше да заглуши болката напълно. Не мисля, че този път ще се измъкнем. Капоел оглеждаше кезианската армия, сущ като генерал, преценяващ войниците си. Таниел повдигна мускета. Ефтина изработка, нищо общо с оръжията хруш, с които бе свикнал да борави. Взе щика от снарежението на пазача и го прикрепи на мястото му. Трябваше да свърши работа. Кезианците наближаваха. Бяха около 50-ма, може би повече. А каквато и да е схватка, щеше да привлече вниманието на целия лагер. «Пола», каза той, «обичам те». Капоел допря пръст до сърцето си, сетне посочи към Таниел. Тя подхвърли раницата пред себе си. При падането платненият капак се отвори. Капоел повдигна ръка. Восъчните и фигурки започнаха да се издигат от чантата. Таниел си спомни битката в Крезим Курга и могъществото, което бе показала тогава. Този път това няма да е достатъчно пола. От раницата продължаваха да изникват фигурки. 10, 50, 100, 1000. Невъзможно количество кукли се издигна от торбата и те се разгърнаха във въздуха на равно разстояние една от друга. Кезианските войници бяха застинали на на крачки от двама им и с объркване наблюдаваха случващото се. Някакъв офицер повдигна ръка. Зареди! Смисъл Таниел подпали барута им. Мускети се раздробиха и барутни рогове се пръснаха на хиляди къщета. Въздухът се изпълни с миризмата на изгорял барут и писъци. Барутен мак! Изкръщя някой. Викът се понесе и с лагера. Войниците хвърляха мускетите си и изваждаха саби и ножове. Притичваха още хора. В началото по двама трима сетне на все по-големи групи. Таниел стисна дулото на мускета си и се приготви за битка. Всичко започна с един изолиран инцидент в периферното му зрение. Кезиански войник се закована сред лагера и забодещика си в шията на мъжа край себе си. С все така объркан от току-що стореното вид войникът се извъртя без предупреждение и стовари приклада на мускета си в лицето на друг кезиански пехотинец. Друг кезианец неочаквано допря барутния си рок до затвора на оръжието си и дръпна спусъка, с което взриви себе си и още трима другари. Войниците започваха да си разменят и умручни удари. Живата вълна, прииждала към Таниел и Капуел, започна да се отдръпва. Капоел стоеше неподвижно, вперила очи в куклите си, с вида на човек, преценяващ шахматна дъска. Около нея фигурките се движеха сами. Някои от тях се биеха помежду си, други подскачаха и нанасяха удари в нищото. Таниел се втрещи от ужас. Тя бе поела контрол над цяла армия, хиляди души наведнъж. Един от свободните пехотинци се втурна към него. Барутният мак изблъска щика му в страни и заби собствения си в окото му. Трябва да вървим, обърна се той към пола. Не можеш да ги задържиш вечно. Капоел го лови за ръкава и сви пръстите на другата си ръкава въображаем пистолет, с който посочи към куклите. Искаш да стрелям по тях? Кимване. Таниел опря приклада на мускета си в земята и бързо го зареди. Докато повдигаше оръжието към рамото си, той отново погледна към Капуел за потвърждение. Тя му направи жест с ръка да побърза. Таниел се прицели към рояка от фигурки и дръпна с пусъка. Същинска грамотевица разтърси късното утро. Кезианските войници се хвърлиха да търсят прикритие. Един от близките пехотинци отхвърча през стената на палатка, като ударен от гюле. Разнесоха се ужасени викове. Някой изкрещя. Артилерийски огън Капоел отметна глава в безшумен смях. Това е садистично, отбеляза Таниел и я сграбчи за ръката. Да вървим! Двамата се затичаха през лагера към източните склонове, обграждащи суркови проход. Фигурките на Капоел ги следваха, продължавайки да се борят с нищото. Когато достигнаха края на кезианския стан и започнаха да се изкачват по най-близкия хълм, броят на фигурките бе намалял. Капоел дишеше тежко, докато се изкачваха. Таниел погледна назад. Никой не ги преследваше, но много скоро това щеше да се промени. Той я подръпна за ръката и почувства как тя се отпуска тежко, с замъглен от изтощение поглед. Таниел окачи мускета през рамо, взе я на ръце и продължи да тича. Хълмът стана по-стръмен, с което го принуди да забави ход. Малко по-нагоре Таниел трябваше да спре, за да си поеме дъх. Той остави Капуел върху един камък и се извърна назад, към долината. Нямаше преследвачи. Целият кезиански стан бе потънал в хаос. Брат се сражаваше с брата. Някакъв посредствен привилегирован паникосано запращаше магии. Пазители се опитваха да въдворят ред, като убиват предводителите на бунтовниците. Това само допринасяше за объркването. И всичко това благодарение на фигурките на Капуел. Таниел отпуши барутния си рок и насипа купчинка върху опакото на дланта си. И смърка я. Непосредствената заплаха можеше и да е отминала, но много скоро кезианците щяха да изпратят пехота, а може би дори и конници подира им. Във втория случай бягството щеше да стане невъзможно. Той усещаше как изтощението не спира да го дебне, до сущ глутница, но обиколила ранен Елен. Трескавият пламък на барутния транс скоро щеше да угасне. В сегашното си състояние нямаше как да го поддържа безкрайно. Двамата с КПОЛ трябваше да прекусят най-стръмната част на чекалестия склон в продължение на 3 мили, за да достигнат Адранския лагер. Оставаше и въпросът с предателя Хиланска. Близо до фронтовата линия суматохата бе най-слаба. Много от кезианските войници продължаваха да наблюдават как Крезимир и Михали разговарят помежду си. Двамата богове стояха един срещу друг, само на две крачки разстояние. Таниел би заплатил богато да можеше да чуе разговори. Никой от двамата не се интересуваше от случващото се в кезианския лагер. Михали протегна ръка и я положи върху Крезимировото рамо. Крезимир се освободи. Михали разпери ръце в помирителен жест – Крезимир повдигна ръка във въздуха, сочейки към небето и изкрещя нещо. Михали продължи да говори. Устните му почти не се движеха, а лицето му оставаше невъзмутимо спокойно. Това продължи няколко минути. За голяма изненада на Таниел Крезимир очевидно се вслушваше в казаното. В един момент той отпусна ръка. В кезианския лагер суматохата продължаваше. От фигурките на Капоел бяха останали по-малко от стотина. Тя седеше с изтощен вид, но върху лицето й личеше победоносна усмивка. Вниманието й оставаше съсредоточено върху последните кукли. Те не изчезваха така бързо като предишните. Тя полагаше големи усилия да запази последните си марионетки живи. Таниел продължаваше да наблюдава двамата богове. Крезимир и Михали бяха пристъпили още по-близо един до друг. Михали сочеше към другата си ръка, очевидно обясняващ нещо. Крезимир го слушаше, сбърчил чело. Михали отпусна ръце, приключил с обяснението си. Крезимир решително поклати глава. Михали се наваси. Тъжна усмивка изникна върху лицето му и той разпери ръце. Таниел установи, че е започнал да се задъхва от вълнение. Повдигна мускета и се прицели в Крезимир. Две мили. Самият изстрел нямаше да го затрудни, ала куршумът бе обикновен – щеше да достигне Крезимир прекалено късно. Таниел можеше единствено да му отвлече вниманието. Крезимир рязко разпери ръце в страни. За миг изглеждаше, че се кани да прегърне брат си. Таниел притисна длани към лицето си и залитна назад. Не успя да се задържи на крака под бликналата светлина, по-ярка от хиляди сланца, чийто източник бе Крезимир. Барутният мак се напрегна в очакване на ударната вълна и неизбежната експлозия. Но не последва нито едно от двете. Светлината сияеше тъй ярко, че дори и зад дланите си Таниел продължаваше да я усеща. Сякаш се взираше в самата сърцевина на слънцето. Докосна го ръка. Той посегна и сграбчи Капуел. Какво ли виждаше тя? Имаше ли изобщо нещо, което да види? Несъмнено беше заслепена като него. Таниел я дръпна към себе си и я е притисна в обятията си, за да предпази очите й. Велики богове, що за магия беше тази? Струваше му се, че е изминала цяла вечност, преди светлината най-сетне да започне да отслабва. Прониза го страх, когато отвори очи и не видя нищо. Нима бе ослепял. Изминаха двадесетина минути, преди погледът му да започне да различава очертания. Таниел започна да премигва в опит да прогони цветните петна и да осъзнае какво е зърнал. Онзи блясък, ярък и настойчив, но лишен от горещина и звук. Това не беше експлозия. Опита се да си припомни нещата, които знаеше за магията на привилегированите. Какво бе сторил Крезимир? Постепенно той започна да разбира. Крезимир бе отворил отвъд в този свят. Възвръщащото се зрение на Таниел започна да му показва, че и двата лагера са обзети от хаос. Изглежда, че никой не можеше да вижда. Стотици хиляди души пълзяха на колене, стенеха и крещяха. В средата на полето, между двата лагера, стоеше Крезимир. От Михали нямаше и следа. Дори и купчинка пепел не бе останала на мястото му. Остата на Крезимир стоеше отворена, а лицето му застинало в безмълвен писък. Таниел видя как раманете на Крезимиро За момент Богът се втренчи невиждащо в мястото, където бе стоял Михали. Тогава Богът рухна на колене и заплака. Таниел се отпусна на склона, смазан от изтощение и пронизван от болка. Няколко минути той лежа неподвижно, в мълчание, преди да сведе поглед към зацапаната си с кръв и стомашни сокове риза. Неочаквано ушите му запищяха, а ръцете му започнаха да треперят от вълнение. Пола, каза той, ризата ми е попила от крезимировата кръв. Адамат не можеше да откъсне поглед от довършващия речта си лорд Кларемон. Лордът бе запленил чувствата на тълпата безпогрешно. Нямаше викове, нито ликуване. Не, дори и Кларемон не би очаквал това. Имаше недоволство. Мърморене. Някой близо до Адамат каза на жената до него, че Кларемон имал право. Чувството на възмущение се засилваше сред събраните тълпи, от което Адамат разбра, че Кларемон е успял да ги убеди. Може би не абсолютно всички. Може би не всички го осъзнаваха в момента. Ала малкото протестни викове последвали разрушаването на катедралата. Затихнаха бързо. По цялото протежение на реката бродански войници насочваха лодките си към брега. Виждаше се, че са организирани на групи от по 5 на 10 има, всяка от които придружена от привилегирован. Носеха мускети с прикрепен щик и бурета с барут. Адамат видя как първият отряд достига църква от другата страна на реката и започва да изблъсква хората в страни. Готвеха се да я сринат. Ако не беше обзелият го ужас, Адамат щеше да е останал впечатлен. Кларемон бе пристигнал с подкрепление и припаси, бе изнесъл великолепна реч в подкрепа на премьерската си кандидатура, а сега се канеше да разруши религиозните постройки в Адро. Бе уловил едно от най-големите опасения на народа – броданско нашествие в столицата – и го бе преобърнал. Покрай всеобщото облегчение, че не е дошъл да плеч косва града, той на практика можеше да прави каквото си поиска. Адамат далеч не беше набожен, но му се искаше да се втурне и да попречи на войниците. Тези постройки представляваха паметници на историята. Някои от тях бяха на повече от хилядолетие. Ала инспекторът не помръдна от мястото си, защото имаше предчувствието, че всеки опит да попречи на войниците би докарал смъртта му. На няма и 40 крачки от него лодката на кларемон тък му достигаше брега. Рикар вече бързаше да я пресрещне, следван на известно разстояние от помощниците и телохранителите си. Адамат му изкръщя да спре. Един от моряците помогна на Кларемон да стъпи на брега и да се изкачи на улицата. По разположението на рикаровите рамене Адамат разбра, че приятелят му се кани да стори нещо глупаво. Фел! Спрете го! Беше прекалено късно. Рикар замахна с юмрук и удари Кларемон право в носа, поваляйки го на земята. Броданските войници притичаха напред, а привилегированата спътница повдигна обвитата си ръка, допряла три пръста сърцето на Адамат истина. Почакайте! Кларамон се надигна и направи знак на магиосницата да не се намесва. Няма нужда от насилие, продължи той, защи пълно си с два пръста. Какво си мислите, че правите? Остро попита Рикар. Ръката му все още стоеше свита в юмрук, готова за нов удар. Какво правя? Кларамон леко наклони глава назад, за да спре кървенето от носа си. Кандидатирам се за министър-председател на Адро. Вие сте Рикар Тамблар, предполагам. Същият, следен тон рече Рикар. Кларемон протегна ръка. Лорд Кларемон. За мен е истинско удоволствие да се запозная с вас. Удоволствието, отбеляза Рикар, не е взаимно. Което е много жалко. Кларемон отпусна ръка. А аз смятах, че сме приятели. И какво ви е дало основание да смятате така? Защото, каза Кларемон, вие призовахте половината град да ме посрещне и да изслуша речта ми. Единствено приятелите правят подобни неща. Кларемоновата усмивка се изкриви за момент, едва забележимо, но достатъчно, за да създаде впечатлението за самодоволно превъзходство. Той отмести поглед от Рикар, Фел и профсъюзните ръководители и се загледа в Адамат. Крайчетата на устните му се разтегнаха в истинска усмивка. Наистина, продължи той, все така обръщайки се към рикар, трябва да ви благодаря за това. Сега ще ви помоля да ме извините. Предстои ми да печеля избори. Докато се връщаше в съзнание, Тамас почувства познатото разтърсване на пътуването с карета. Тази реализация бе последвана от паника. Къде го отвеждаха? Кой караше каретата? Къде бяха хората му? спомените от битката за Алватион, Никслаосовия труп и опита да спре възпламеняването на хиляди фунтове барут го връхлетяха едновременно. Той лежеше по гръб. Когато отвори очи, пред тях изникна покривът на дилижанс. Вън се беше развиделило, което означаваше, че е бил в безсъзнание дълго време. Въздухът бе прохладен, разреден, обстоятелство породило нова тревога във все още хаотичния му ум. Нима бе настъпила зима. Нима е лежал в продължение на месеци. Ръцете му не помръдваха. След като превъзмогна поредния прилив на паника, фелдмаршалът осъзна, че всъщност е способен да ги движи, но бяха вързани. Костваше му огромни усилия дори само да ги помръдне. Нима кезианците го бяха пленили. Първото лице, което зърна, определено не отговаряше на очакванията му. То принадлежеше на смоглокож деливанец с къси, сиви кадрици. Носеше кафяво-зелена деливанска униформа без полети и отличителни знаци. Приведен над Тамас, непознатият го гледаше замислено. Буден сте. Това е добре. Лекарите започваха да мислят, че ще сте в безсъзнание за неопределено време. Почти сме на върха. Тамас отново затвори очи. Може би умът му все още не се беше оттърсил от матилката. Какъв връх? Кой, безните да ви глътнат, сте вие? Попита Тамас. Лицето на мъжа му се струваше познато с фамилиарността на отдавнашните спомени, като картина или статуетка от детството. Може би беше роднина на Сабон. Не, не приличаше на него. Непознатият сведе глава. Аз съм Деливанец. Попитах ви, кой сте, но откъде сте. Ама, че глупак главоболието в тамасовия череп кантеше като параден барабан. Той размърда пръсти и отново изпробва въжетата. Момент. Нямаше никакви въжета. Тогава защо не можеше да помръдне? Тамас повдигна глава и погледна към одеялото. Обвило стегнато гърдите му. След известно гърчене Тамас успя да измъкне ръце. Избута одеялото и седна. Носеше резервната си униформа. Или поне така прецени. Във всеки случай тази не носеше следите от битката край Ватион. Внезапно каретата спря и Тамас залитна. Деливанецът протегна ръка да го подпре. Фелдмаршалът и отблъсна. За какъв враг говорехте? Попита Тамас. Вратата на каретата се отвори и в очертанията и изникна Олем. При вида на Тамас той застана мирно, а лицето му се разцепи в широка усмивка. Сър, радвам се да видя, че сте буден. Как е главата ви, Тамас почувства прилив на облегчение. Все още се намираше сред собствените си хора. А и беше въоръжен. С един последен поглед към непознатия си спътник, Тамас слезе от копето. Чувствам се, сякаш съм скочил от върха на кула и съм се приземил по лице, каза Тамас. Той се огледа и видя, че се намират в планините. Ето за какъв връх ставаше дума. Подминали ли сме граничните крепости? Само първия пункт на планинската стража Сър. Олен посочи към пътя. Още не сме достигнали главната крепост. Ще пренощуваме тук, преди да продължим. Смесица от чувства връхлетя Тамас. Краката му и без това едва го държаха, а веста, че вече се намира на адранска почва, едва не го накара да падне. Той изблъска протегнатата за опора ръка и закрачи по пътя, изчислявайки мислено. По това време на годината пътят щеше да е свободен и сух. Щяха да навлязат сред равнините без проблеми и да се отправят към суркови проход. Щяха да са възобновили защитата на отечеството си само след седмица и половина усилен ход. Сър, трябва още да почивате. Мога да ходя, каза Тамас, макар че стъпките му бяха неуверени, а главата му се въртеше. Пред тях крепостта на планинската стража се издигаше заплашително. Портите й бяха отворени, граничарите приветстваха войниците, които крачеха по пътя. Свежият въздух ще ми се отрази добре. Сега докладвай. Колко време съм бил в безсъзнание? Два дни, сър. Битката, тя протече. Олем се поколеба. Задоволително. Загуби от наша страна. Олем измъкна цигара от маншета си и я мушна в устата си, без да я пали. Разполагаме с по-малко от 2000 боеспособни войници, общо от двете бригади. Само толкова. Тамас спря и се извърна към Молем. Забеляза, че обозът им се проточва далеч назад по пътя. Обоз ли? Това също бе ново. А Гаврил, Масолин го спаси. Тамас почувства вълна на облегчение. Барутните ми магове. Видаслав отнесе щик в стомаха. Не знаем дали ще оцелее. Леони загина, докато защитаваше влора от пазител. А влора, сърцето на Тамас притихна в очакване. Ранена е, но е жива. Тамас се облегна на телохранителя си. Минаха няколко секунди преди да се овладее и да отстъпи в страни. Забеляза, че възрастният деливанец от каретата ги следва. Как ще успеем да нанесем удар срещу кезианската армия, навлязла в Адро? само с 2000 души? Попита Тамас. Не можа да сдържи раздразнението в гласа си, когато кимна с глава към деливанеца. И кой, по дяволите, е този? Олем извади цигарата и я превъртя между пръстите си. Моля да извините фелдмаршала, обърна се той към тъмнокожия. Все още не е дошъл на себе си. Непознатият видимо се забавляваше. Надявам се това да се промени скоро, преди да сме се изправили срещу кезианците. Той почтително кимна. Аз съм Деливанец, но можете да ме наричате Сулам Девети. Сулам Де, Милорд. Тамас кимна на свой ред, прогонвайки инстинкта да коленичи. Установи, че устата му е пресъхнала. Излизаше, че не само е пътувал със самия крал на Делив, а и го беше нагрубил. Не исках да ви обидя. Не осъзнавах. Не сте ме обидили, фелдмаршале. Кралят повдигна вежда и погледна към земята. Може би очакваше Тамас да коленичи. Във всеки случай не загатна за това гласно. Тамас все така не знаеше какво да каже. Какво точно знаеше кралят? И какво правеше той тук, пътувайки заедно с Тамас и нов новенича Кобос? Ще ви помоля да ме извините, кралю, рече Тамас, но аз наистина ще се нуждая от известно време, за да догоня събитията. Нямам представа за случилото се през изминалите дни. Кралят сключи ръце зад гърба си. Нещо против да докладвам вместо вас, полковник. Обърна се той към Олем. Ни най-малко, Ваше величество. Да се разходим. Владетелят протегна ръка към крепостта над тях. Тамас го последва. Двамата отново закрачиха по планинския път, край остатъците от Тамасовата армия. Олем ги следваше на почтително разстояние. Деливанският крал поде. Ще ви кажа как изглеждаха нещата за мен, а по-късно вие ще довършите разговора си с полковник Олем. Пристигнах в Алватион с очакването да заваря Адранска армия, а вместо това намерих две. Денят подир битката между войниците на Херцог Никслус и вашите бе малко объркващ, но благодарение на моите офицери, полковник Олем и полковник Арбър, всичко се уреди. Солам поспря за момент. Съжалявам за случилото се в Алватион, кралю, каза Тамас. Съжалявате. За какво? Вие сте спасили Деливански град, Тамас. Аз съм ви задължен. Барутът? Вие и останалите барутни магове сте овладели щетите. Имало е жертви, разбира се, но градът все още е на лице, а заедно с него и благодарността, която ви дължа. Виждам, там аз погледна през рамо към обоза, че сте осигурили запаси за пътуването ни, за което аз ви благодаря. Очите на Солам блеснаха и за пръв път от каретата на сам той се усмихна. Това не е всичко, рече той. Простете, фелдмаршале, това е само авангардът. Следват го 50 000 бойци. Щеше да има и още, ако не бях изпратил по-голямата част от армията си по Великия Северен път срещу Кес. Моите войници са на ваше разположение. А аз имам намерението да спечелим тази война. Подлости като извършените от Никслоус и Пил не бива да остават подминати от никой владетел. Тук усмивката на Солам изчезна, в гласа му зазвънтяха решителни нотки. Може да не одобрявам факта, че екзекутирахте Мануч, но и Пил нападна моя народ. 50 000 деливански войници. Това вече, знаеше от опит Тамас, щеше да разтърси кезианците. Сърцето му литна от радост. На месата на Делив щеше да наклони везните в полза на Адро. С подобен съюзник победата ставаше повече от възможна. За пръв път от седмици на сам Тамас изпита облегчение. Докато се приближаваше към крепостта, имаше усещането, че е смъкнал тежко бреме от раменете си. Сред стените на крепостта изникна вълнение. Някакъв конник изхвърча от портата, препуснал стремглаво. Ездачът забеляза Тамас и рязко дръпна юздите. Конят му спря сред облак чекъл. Той скочи от седлото. Сър, поде той. Страните му бяха зачервени, възпалени от шибалия е ги мраз. Ръката му трепереше, докато отдаваше чест. Поеми си дъх, войнико, рече Тамас. Сър, на пресекулки докладва вестоносецът, пристигнаха новини от един от постовете на източния склон. А до Пещ, Сър, градът гори, Епилог, привилегированият Борбадор стоеше на стълбите на средна по големина къща в Адранските предградия и се опитваше да си припомни последния път, когато се бе обръщал за помощ към някого. Това не беше нещо, към което привилегированите имаха навика да прибягват. Те или вършиха всичко сами, или просто издаваха нареждания. Експлозия разтърси вечерния въздух. Накарала бода трепне. Поредната църква. Броданските негодници разрушаваха светилищата из целия град. Извичаха свещениците на улицата и ги пребиваха до смърт пред очите на минувачите. А жителите на столицата просто си стояха и гледаха, без да помръднат и пръст. Бяха прекалено разстроени от войната и облегчени, че броданците не са дошли да оплечкосват града. Някои дори се включваха. Бо не беше от почитателите на крезимската църква, но и не беше във възторг от идеята да стои с кръстени ръце и да гледа как чужда армия руши исторически паметници в града. Той се бе намирал сред тълпата, видяла разрушаването на голямата столична катедрала. Беше чул ръчта на Кларемон, видя и как наемниците слизат на брега, необезпокоявани от хората, които трябваше да защитават родния си град присъствието на привилегированите от търговската компания го смущаваше. От пристигането им насам Бо полагаше огромни усилия да ги избягва. В най-добрия случай щяха да се опитат да го привлекат на служба при себе си, смятайки, че той не изпитва лоялност към Адро. А в най-лошия щяха да зърнат в негово лице потенциална пречка, която трябва да бъде премахната. Нищо не му пречеше да насочи цялата си мощ срещу тях в деня на пристигането им щеше да успее да потопи няколко от корабите им и може би дори да убие Кларемон, преди броданските привилегировани да надделеят над него. Но не го стори, защото вече не се занимаваше с битките на другите. Имаше си собствени проблеми, за които да се тревожи. Трябваше да спасява приятел. Човек, когато смяташе за брат. Детски кикот достигна до него от вътрешността на къщата. Звукът почти го накара да се откаже. Почти. Бо почука на вратата. Смехът спря. Стойте вътре, деца, нареди нервен глас. Скърцане на дъски оповести нечие приближаване. С си око Борбадор видя, че това е самият чудак, когато бе дошъл да посети. Почувства как някой поглежда през шпионката. Отмести се Резе. Вратата се открехна. Привилегированият Борбадор, каза Адамат. Бо кимна почтително. Инспектор Адамат. Погледът на Адамат отскочи към улицата, леко припрян, вдирене на клопка. На какво дължа честа? Не очаквах, че ще ви видя отново. Донесъл съм подаръци. Рече Бой посочи с очи към пакетите, които носеше под мишница. Може ли да вляза? Адамат отново огледа улицата. Върху лицето му се четеше борба. Изглежда, в последно време го измъчваха нерви. Борбадор отлично го разбираше. Никой не гореше от желание да покани привилегирован в дума си. Мили, обади се женски глас, кой е? Привилегированият Борбадор. Вратата се отвори широко и Бо видя Фая да стои на прага. Тя определено изглеждаше по-добре в сравнение с времето на пленничеството си в дума на Ветас. Вече нямаше вида на хронично недоспала и макар за червените и очи да издаваха, че е плакала неотдавна, Изражението й го скриваше добре. Моля, заповядайте, покани го тя. Бо пристъпи вътре с все пакетите и ги остави във всеки дневната. Наричайте ме Бо. Донесох подаръци за семейството ви. Не е трябвало, рече Фая, като се усмихна широко. Адамат не споделяше удовлетворението й. В погледа му личеше подозрение. Той не се доверяваше на Бо. Привилегированият не можеше да го вини. Усетихте ли? Попита Бо. Адамат го погледна объркано. За какво говорите? Необясним, внезапен шок, рече Бо. Както когато смятате, че сте останали сами и някой изневиделица лисне чаша ледена вода в лицето ви. Инспекторът поклати бавно глава. Пак не ви разбирам. Беше странно, помисли си Бо, че един чудак не е почувствал смъртта на божество. Михали, Прероденият Адом бе убит преди 6 дни. Усещането не беше същото, както когато Таниел бе прострелял Крезимир в окото. Сегашното усещане бе някак. По-постоянно. Няма значение, каза Бо. Няма смисъл да се тревожите за това. Ние тък му вечеряме. Фая хвърли предупредителен поглед към съпруга си. Ще се присъедините ли към нас? Благодаря ви, но няма да се възползвам. Надявах се да поговоря с съпруга ви насаме. Адамат прочисти гърло. Всичко, което възнамерявате да споделите с мен, можете да кажете и пред Фая. И сам Бо можеше да види, че Фая няма намерение да се махне. Толкова си играта на разделяй и владей. Дали не трябваше да доведе Нила и Яков със себе си? Бог ги бе помолил да чакат в каретата, за да не му пречат, но може би тяхното присъствие щеше да намали подозрителността на Адамат. Бо все още не знаеше със сигурност какво да прави с Нила. Излизаше, че тя е привилегирована. При това привилегирована, която не се нуждае от ръкавици. Тя дори не съзнаваше собствената си важност. В девете държави нямаше нито един привилегирован, способен да се докосва до отвъд без ръкавици. Подобно нещо не беше посилно дори за самите предей. Само за така наречените богове. Нужна ми е помощта ви, каза Бо. В момента не предлагам услугите си, каза Адамат, поглеждайки към съпругата си. През последните месеци семейството ми преживя неща, каквито никое семейство не би трябвало да изтърпява. За нищо на света няма да се отделя от тях. Фая при сви очи срещу Бо. От любезната домакиня не остана и следа. Сякаш някой бе измукал топлината от помещението. Две неща, рече Бо, като повдигна ръце. В момента не носеше ръкавици. Не искаше Адамат да си помисли, че е дошъл да го заплашва. Най-напред ще искам от вас, Фая, известно време да се грижите за Яков Елдамис. Детето е живо, попита Фая. Второ, продължи Бо, нуждая се от помощта на Адамат, за да спася най-добрия си приятел. Единствения си приятел. Разполагам с доказателства, уличаващи генерал Кет и сестра и в спекулации. Инспекторът, сержант Олдрич и хората му трябва да дойдат с мен, за да арестуваме генерал Кет и да освободим Таниел двустрелни. Цялата тази ситуация изнервяше Бо. Така и не беше получавал новини от фронта от веста за военния съд насам. В момента Таниел можеше да се намира в затвора, а можеше и да е увиснал на бесилото. Бо се проклинаше, задето не е реагирал достатъчно бързо, но трябваше да събере доказателства, преди да може да действа. Трябваше да е заминал за фронта веднага, щом бе открил доказателствата за вината на Кет преди седмица, само че беше чел, че се нуждае от повече улики от счетоводните книги на един мъртъв благородник. Искате да арестувате офицер от Генералния щаб във военно време. Адамът се наваси. Това е самоубийство. Не няма да го направя. Както вече казах, трябва да мисля за близките си. Не предлагам услугите си. Ако нямате нищо против, процеди Фая през зъби, бихме искали да продължим вечерята си. Бона обръщаше внимание на думите им. Понякога се ненавиждаше заради нещата, които трябваше да върши. Заради убийствата, лъжите и кражбите. Заради манипулациите. В замяна на помощта ви, Адамат – ще имате право да поискате една услуга от мен. Какво бих могъл да искам? Една услуга, повтори Бо, повдигнал пръст. Каквото си поискате от последния оцелял представител на Адранската кралска кабала. Фая се наваси. Бо можеше да види, че зад смръщеното чело умът и работи трескаво. Не, каза Адамат. Не мисля, че е. Скъпи, Фая го дръпна за ръкава. Боси пое дълбок дъх. Една услуга отново подчерта привилегированият. Каквото си поискате. Дори и да ми се наложи да крача по кезиански тела, за да намеря сина ви. Щеше да има възражение. Спорове. Щяха да последват още оправдания, но по погледите им Бо можеше да види, че е спечелил. Благодарности. Благодаря на фантастичния си агент Кейтлин Блаздел за редакторските съвети и склонността към обсъждане в моментите, когато изпитвах затруднение с книгата и разбира се за самата и продажба. Благодаря на своята редакторка Деви Пилай, която прояви търпението и вярата да ме остави да работя със собствено темпо и многократно удължава сроковете, за да остана доволен от крайния продукт. Благодаря на съпругата си Мишел, която ми помагаше през цялото време. Тя е тази, до която най-напред се допитвам за идеи и корекции. Нищо не достигаше до Кейтлин и Деви без нейното одобрение. Благодаря на родителите си за тяхната невероятна подкрепа по отношение на творчеството ми. Тази книга също не прави изключение. Баща ми беше моят първи почитател, одобрил книгата. Той я прочете почти цялата в рамките на една вечер. Благодаря на Айзък Стюарт за картите и иллюстрациите. Той не само изработи фантастична нова карта за настоящата книга, а и обнови онези откръвен обед. Благодаря на удивителните хора от Орбът за тяхната подкрепа – Сюзан Барнс, Лоран Пампинто, Алекс Леницки, Лора Фицджералд, Елан Райт и всички останали. Техните книги не биха се радвали на настоящия си успех без техните редакционни – пазарни и артистични вълшебства. Благодарен съм на Итан Кини за това, че с настойчивите си въпроси относно барутната магия ме принуди да погледна на нещата от различна перспектива. И, разбира се, благодаря на всички близки и приятели, които ме подкрепяха, особено на Съни Мортън, проявил се като мой изповедник и извор на безценни за един начеващ автор съвети.